Пьер Певел, Наследникът. Част 2 от Върховното кралство. Превод от френски Нетка Капралова. Пролог. Зимата на 1547 година. Цитаделата. Принц Алдеран Диолангър, неговият приятел, пожела на надгробния камък да бъде издълбано само името му, както и короната, вълчата глава и кръстосаните шпаги, които бяха неговият знак на пръв рицар по волята на върховния крал. Хроники и книга за рицаре с меча. Този ден погребваха останките на един герой. Непрогледно небе, сиво и натежало като олово, покриваше закрилящите планини. Зимен дъжд се сипеше над цитаделата. Ситен и напоителен, той едва се виждаше, но от него паветата блестяха, а студът проникваше до костите. Погребалният кортеж вървеше бавно, минаваше по пусти улици, с затворени врати и слепи прозорци. Старата крепост изглеждаше безлюдна, мъртва, изоставена под дъжда сред своите скъпоценни голи скали. По крепостните стени висяха знамена с пете корони на Върховното кралство, прогизнали и мрачни. Гарвани с блестящи от водата крила бяха кацнали на най-високите кули. Те внимателно наблюдаваха. Принц Алдеран Диолангър водеше шествието, яхнал кон, чието копите размътваха мастилените локвички. Зад него каруца, теглена от четири коня, превозваше Абаносов ковчег, покрит със знаме, натежало от дъжда. Следваше го кортеж от конници, потънали в пълна тишина. Всички бяха облечени в кожени ризници, покрити с стоманени хълки под широки черни плащове. Всички носеха на гърдите си емблемата на Ониксовата гвардия, към която принадлежаха. Всички носеха бял шал, завързан на лявата ръка широки качулки скриваха погледите им, но под тях можеха да се видят строги лица, изопнати черти, стиснати челюсти, сурови устни. Всички бяха с бутуши, пристегнати с колани, въоръжени. Това бяха войни в траур, дошли да отдадат почет на този, който ги беше командвал. Името му беше Лорн Аскариан и гербовете, избродирани с сребърен конец върху знамето, пазащо ковчега, бяха на първия рицар на кралството вълча глава и две кръстосани шпаги под кралска корона. Същите красяха пръстена, който Лорн носеше на пръста си, когато беше върнал честа на Върховния крал и славата на Върховното кралство. Гарваните литнаха, когато кортежът премина портата на квартала на краля. За да стигне до тук, беше прекусил Върховното кралство, като тръгна от столицата му продължи да се движи дълги седмици по пътищата и по бавното течение на малки и големи реки. После гвардейците навлязоха в закрилящите планини и стигнаха до тази изгубена долина, в чийто край се извисяваше цитаделата. Историята и легендата се смесваха в старите планини. По време на последния мрак, първият върховен крал героично и победоносно устоял на армиите на дракона на сянката и забравата и тук победил дракона на разрушението и придобил неговата мощ, за да я предаде на потомството си. Гарваните покръжаха малко, а през това време тежките облаци над цитаделата се набраздиха с бели ивици. После една от птиците изграчи и всички полетяха към гробището. В цитаделата имаше няколко крипти и гробища, всичките изоставени. Всъщност тя беше като обширна гробница, където сегашният върховен крал беше дошъл да дочака смъртта си и се надяваше тя скоро да дойде. Отделени с назъбени стени и тежки решетки, пазени от празни кули и ветровити стражеви пътища, кварталите на цитаделата очертаваха мозайка, изоставена на разрухата. Единствен кварталът на краля все още беше обитаем. Все още хора живееха единствено в замъка, издълбан от части в скалата. Там, сред сенките, се говореше тихо, докато кралят, уединен в покоите си или в тронната зала, са спуснати над прозорците плътни завеси, утежняваше мъчението на безкрайна агония. Стена обграждаше гробището в квартала на краля. Гарваните кацнаха на нея и изчакаха погребалния кортеж да дойде. Той пристигна, предшестван от чаткането на подкованите копита по паважа, а в това време дъждът се засили още повече. И стана бял. Принц Алдаран прие белия дъжд без да трепне. Знаеше какво означава това. Знаеше, че беше лошо предзнаменование, изпратено от Ейрал, белия дракон, и че рядко минаваше и седмица, без дъждът отново да завали и да положи покров от бледа пепел над цитаделата. Казваха, че върховният крал е прокълнат. Казваха, че плаща цената за стар грях и че върховното кралство страда заедно с него. От тук идваше и неизлечимото зло, от което вехнеше крал Аркланд. От тук и мъченията, през които минаваше Върховното кралство, войните и гладът, които го застрашаваха, свадите и амбициите, които го разкъсваха. За да оправи нещата, Върховният крал, без никой да знае дали се подчиняваше на дързостта или на лудостта, беше освободил Лорн от затвора, където той гниеше от години. От този нещастник. Признат за виновен в предателство, той беше направил защитник на своята кауза. Беше го определил за пръв рицар, като по този начин му бе дал пълна власт или почти, за да изпълни мисията си. Въпреки своето огорчение и съмненията си, въпреки грешките си, Лорн беше на път да успее, когато. Говореше се за убийци. Може би за някакъв кръвен дълг или за стара омраза. Най-сетне удовлетворена или пък за незабавно отмъщение, ръководено от дракона на съдбата. Миналото на Лорн беше смутно и той си бе създал могъщи врагове, сред тях амбициозната кралица Селиан, докато се опитваше да възстанови, сам и без да се подчинява на никого, авторитета на върховния крал. Алан не искаше това, което Лорн беше направил, да изчезне, като се започне с ентусиазма, възроден от неговите подвизи сред всички онези, които, до тогава се бяха разочаровали от Върховното кралство. Алан беше поел командването на Ониксовата гвардия и трябваше само да избира сред всички онези, които се явяваха, за да служат на родината в името на честа. После му беше хрумнала идеята да премести гроба на Лорн. Лорн беше роден в цитаделата. Тук беше посветен в рицарство, обсипан с почести, после осъден и опозорен преди върховният крал да го призове отново и да го издигне до най-високата чест в кралството. Никой не заслужаваше повече от него да почива завинаги в цитаделата. Алан го беше потвърдил категорично, но беше и убеден, че пътуването ще бъде също толкова значително, както и крайната цел. И не се бе излагал. През целия път във всеки град, градче или село хора в Траур чакаха с часове кортежа да премине, за да го почетат идваха да отдадат последна почет на този пръв рицар, който се беше изправил сам, за да върне блясъка на знамената на Върховното кралство и виждаха, че Ониксовата гвардия, която беше основал отново, беше оцеляла, че беше по- Силна и горда от когато и да било, и че сега я командваше принц. Крал Еркланд две чакаше на гробището под Балдахин, близо до изкопания гроб. Заобиколен от своите гвардейци, той седеше изтощен, с ръце, вкопчени в облегалките на своя трон от Оникс и Абанос. Тъмен вуал, придържан от короната му, скриваше лицето му. Като че ли никакво дишане не повдигаше костеливите му гърди. Слаб и съвършено неподвижен в тежката си ризница, отопкована с тумана кожа, върховният крал изглеждаше като мумия на коронован войн, седнал завинаги на своя трон. Алан слезе от коня и тържествено се запъти към баща си. Единствено неколци на, на войни от кралската гвардия обграждаха върховния крал на гробището. Един свещеник и двама слуги чакаха на страни да започнат службата. Това беше много малко за погребение, което трябваше да е национално малко за погребението на герой. Но достъпът до цитаделата беше ограничен и под този претекст Алан охотно беше отстранил онези, които бяха поискали да придружат кортежа или поне да дойдат на място за да присъстват на погребението. Министри, прелати, дипломати или придворни, всички те измерваха политическото значение, което принцът придобиваше. Така че желаяха както да му се харесат, така и да бъдат видени до него и по такъв начин да накарат другите да повярват, че имат достъп до цитаделата. Алан беше преценил и се беше поколебал да задоволи някой. Нуждаеше се от привърженици в двора но това щеше да накърни памета на Лорн. Освен това, единственият съюзник, без който Алан не можеше да мине, беше не друг, а баща му. Неподвижни, гарваните на стената посивяха под белия дъжд и заприличаха на камъните. Дъждът се стичаше по раменете на принц Алдеран и оставяше бледи следи по черната му ризница, когато той свали качулката си и с наведена глава коленичи. Татко, върховният крал смърдеше. От него се носеше миризма на леш, която изпълваше ноздрите на Алан и го караше да изпитва негодование. Истината беше по-лоша от всичко, което принцът си беше представил. Той обичаше баща си. Когато се видяха за последно, преди да се оттегли в цитаделата, той беше един стар човек. Алан си мислеше, че ще види старец, умиращ. Но това беше труп, оживен от някакво подобие на живот който протягаше към него слаба, трепереща ръка. Като си мислеше за слуховете за лудост, които често достигаха до него, без да може да им повярва, Алан за пръв път се запита дали беше възможно краля Дес всички си ум. Защото каква част мъдрост и ум можеше да е останала в това тяло? Как можеше здрав дух да продължава да живее в тези прокълнати останки от плът? Страхувайки се да не я счупи, чупи, Алън внимателно взе ръката на баща си в своята и наведе челото си над нея в знак на почет и обич. После вдигна глава и с изненада видя блясъка на жив поглед зад вуала. Този поглед бавно се насочи към конниците от Ониксовата гвардия. Застанали прави, те държаха конете си за юздите, без да обръщат внимание на капките, които се сипаха върху качулките им и отекваха по кралския балдахин като върху кожа на барабан. Колко, Попита върховният крал с прегракнал глас, който принцът не можа да познае. 20. Татко. А утре 50, ако пожелаете. 50. Всичките черни гвардейци. Да, татко. С ваше позволение. Алан беше поел командването на ониксовите гвардейци по собствено решение, веднага след като смъртта на Лорн бе оповестена, за да запази всичко, както си беше. Тъй като беше принц, никой не си беше помислил да го упрекне, а още по-малко да му го забрани, но беше надвишил правата си. Единствен върховният крал можеше да назначи капитана на Ониксовата гвардия. Фактически единствен върховният крал можеше да утвърди Алан на този пост и да му позволи да продължи делото на Лорн. Но дали кралят искаше синът му да довърши това, което Лорн беше започнал? Принц Алдеран знаеше, че трябваше да помоли баща си за прошка и то много, моето позволение. Продължи върховният крал. Минал си и без моето позволение. Трябваше да се действа бързо, татко. Да се решава. Да се действа. За да продължи да живее Ониксовата гвардия и да. Лорни имаше само петима мъже зад себе си. Прекъсна го кралят, който следваше хода на собствената си мисъл. Ти? Ти имаш 20 и вече се надяваш на 50. Как? Всички са рицари, татко. Всички са от стари, благородни и хубави потомствени родове на меча. И всички са доброволци. Искат да носят вълчата глава и кръстосаните шпаги, за да ви служат и да ви защитават. Ониксовата гвардия въплащаваше кралската власт. Власт, от която самият върховен крал се беше отказал, като се затвори в цитаделата и повари управлението на кралицата. Мнозина преживяха този отказ като изоставяне, неразбираемо, трагично дезертиране, което водеше кралството към гибел. Но оттеглянето на крал Еркланд се беше оказало от полза за много амбициозни хора, които не искаха да се откажат нито от богатството, нито от влиянието, нито от почестите, които дължаха на кралицата и на собствените си интриги. Така че съществуваха могъщи сили – които за нищо на света не искаха възстановяване на кралската власт. Алан знаеше, че те скоро щяха да се изпречат на пътя му и че някои вече интриганстваха против него. Подкрепата на върховния крал му беше необходима, за да се наложи в двора. За сега той все още беше един непостоянен, лекомислен принц, който си играеше на почитане на паметта на приятеля си. Но в момента, в който се докажеше, в момента, който противниците му установяха до каква степен е голяма неговата решителност. Впрочем, събитията във Върховното кралство се развиваха много бързо и отново съществуваше заплаха за война. Татко, Алан чувстваше, че вниманието на баща му беше другаде. Като се обърна, забеляза, че той наблюдава гарваните върху стената. Татко, отсъстващ, изгубен, върховният крал се усмихна зад вуала си докато гледаше как гарваните отлитат и се отдалечават, сякаш отнесени от порива на проливния дъжд, който се превръщаше в буря. Само той ги видя как изчезват в далечината на фона на една светкавица. Само той ги чуда грачат и това беше като някакъв добре познат призив. Първа част – пролета на 1548 година. Арканте, построен на устието на Андор, град Арканте пазаше голямо пристанище – Ейрал, белият дракон на светлината и на познанието, го беше основал. Той му беше любим. Красив и благоденстващ, градът се бе превърнал в щастлив пристан на мъдростта и толерантността, където живееха учени, творци и философи. Хроники, книга за градовете, нощта се спускаше, мирна и прохладна. Исандра, господарка на Арканте, гледаше подготовката за обсадата от една тераса на двореца. Кули, Огради и изкупи обкръжаваха вече нейния град. От земята се издигаха бастиони, в които разполагаха урадията. Временни лагери се превръщаха в укрепени. По склоновете се издигаха ограждения от колове. Войски маневрираха и навсякъде, като отказ за подчинение, се вееха златно лазурните знамена на Върховното кралство. Прислужник извести за идването на Херцог Дюфелн. Да влезе, каза господарката на Арканте. Херцогът се появи, но остана на прага на терасата, сякаш се страхуваше от слънцето. Госпожо, приближете се, каза и Сандра. Той се подчини. Добър ден, Херцоже. Добър ден. Тя не му подаде ръката си да я целуне. Повикали сте ме, госпожо. Разбрах, че заминавате. Така е. Много навременно заминаване. Умел политик, Дънкан Диофелн се направи, че не забелязва иронията. Върховното кралство все още не беше във война с Арканте. Макар, че подготовката беше доста напреднала, макар, че войските лагеруваха в покрайнините и обикаляха околностите, обсадата не беше започнала и имаше надежда, че може би изобщо нямаше да започне. Всеки можеше да влиза в града и да го напуска, при условие, че знае паролата. Дори беше възможно да се избягнат проверките на постовете на Върховното кралство, ако се тръгнаше през нощта по обиколните пътища. Но колко ли време щеше да продължи това? Дела ме призовават в моите земи, госпожо. Земи, които, впрочем, и беше забранено да напускам. Като отявлен враг на кралица Селиан, Херцог Диофелн беше подложен на сериозен обрат в отношението към него, когато през есента тържествуващата кралица му беше забранила да напуска дома си. Той бе проявил достатъчно мъдрост да приеме съдбата си, без да прави скандали и да вдига врява и докато повечето от неговите съюзници му обърнаха гръб, той спокойно беше останал в дома си в продължение на няколко месеца. Това обаче не продължи дълго, защото когато господарката на Арканта отказа да положи клетва за вярност пред кралицата, Дънкън Дюфелн разбра, че драконът на съдбата му предоставяше кос, който той трябваше да изиграе. Това се случи на свети Аргиус по време на празника на зимата. По традиция едрите васали на върховния крал му се заклеваха във вярност, преданост и покорство на тази дата. Откакто умиращият Теркланд две се беше оттеглил в цитаделата, тази церемония не беше провеждана. Но амбициозната и гордалива Селян придобила сили след политическата и военна победа на Тиргард, беше пожелала да се възползва от нов прилив на популярност, за да наложи окончателно властта си. Така че полагането на клетва на свети Аргиус щеше да се проведе отново сега, през зимата на 1547 г. И то трябваше да стане пред нея. Неколцина дадоха да се разбере, че ще положат клетва само пред Върховния крал. Сред тях беше и Херцог Диофелн, по сметка. Графда Аргор, от лоялност. И господарката на Арканте. Ако шпионите на Естеварис разберат, че съм тук, каза Дънкан Диофен. това може да навреди на интересите ви. Съмнявам се, че не го знаят. Разбира се, но да не чакаме кралицата да не може да затвори очи за моите. Отклонение. Думата накара и Сандра да се усмихне. Тъжно. Беше сериозна и красива, елегантна, с черна, къдрава коса. Казвахте, че кралицата никога не би посмяла да изпълни заплахите си, каза тя. И все още го твърдя, с широко движение на ръката Фелн сякаш помете приготовленията за обсадата. Всичко това не е война. Все още не. Не си играйте с думите, херцоже. Ще бъдете далеч, когато първият ураден залп ще бъде изстрелян. Ако изобщо бъде, госпожо, през зимата отношенията между Върховното кралство и Арканте бързо се бяха влушили. Кралица Селиан не можеше открито да се скара с високо уважавания граф Да Аргор. Що се отнася до херцог Диофелн, той си оставаше твърде богат и влиятелен, за да й се опълчи. За сметка на това обаче, малката провинция Арканте нямаше никаква тежест. Кралицата беше убедена, че Арканте няма да намери никого, който да я защити, както вътре. Така и извън Върховното кралство. Така, че спокойно можеше да се захване с нея и да заплаши Исандра с война, ако не отстъпи пред исканията й. Защото Селиен не искаше просто Исандра да положи клетва пред нея. Тя претендираше за преразглеждане на статуса на свободен град, който позволяваше на Арканте да се измъква от най-важните кралски данъци и това осигуряваше неговото благоденствие. Арканте беше търговски град, богат и прочут. И отдавна предизвикваше ламтежи, сред които и тези на Върховното кралство. Кралицата не иска война, продължи настоятелно Фелн. А и дори да я иска, няма средства, с които да я води. Хазната на кралството е пълна, откакто Иргард плати данъка си. Разбира се, но граф Да Аргор не подкрепя кралицата, което означава, че дребното благородничество на меча няма да бъде свикано. Или едва, така че кралицата може да разчита единствено на войските на Лангър. Това може да е достатъчно. За проява на сила. Несъмнено, както можете да видите. Но не и е за обсада на такъв богат и могъщ град като Арканте. Ако иска да има и най-малък шанс за успех, кралицата ще трябва да свика армия от наемници. Вестфалт е пълен с такива, но добрите наемници струват скъпо, много скъпо. А обсадата е колкото продължително толкова и несигурно начинание. И ако кралицата не го знае, нейните министри и генерали ще й го кажат. Обсадата на Арканте ще разори върховното кралство, госпожо. Тъй като и Сандра не казваше нищо, Фелн добави. Кралицата е горделива, завистлива, ревнива и перверзна. Амбициозна. Жестока. Не е завладяла сърцето ми, но трябва да признае, че не е нито идиотка, нито луда. Тя няма да позволи вашата разправия да доведе до гибелта на Върховното кралство, заключи той. Всъщност прекрасно си представяше как кралица Селиан стига до крайности, защото ставаше въпрос наистина за разпра между нея и господарката на Арканте. Кралицата ненавиждаше и Сандра от години до такава степен, че Фелн се питаше дали не беше върнала традицията на полагането на клетва в деня на свети Аргиус единствено заради удоволствието да принуди Исандра да коленичи публично пред нея. Каквото и да се кажеше, кралицата беше достатъчно отмъстителна за да го направи, и той го знаеше. «Ще ми се да ви повярвам», каза Исандра. Тя също познаваше кралица Селян. Даже я познаваше твърде добре и въобще не обвиняваше Херцог Дюфелн беше слушала съветите му през последните седмици, но сама беше решила да не отстъпи пред исканията на Върховното кралство. Но дали беше взела това ужасно решение, водена от правилни подбуди? Дали наистина беше мислила за доброто на своя град? Понякога се съмняваше и се страхуваше, че ще открие дълбоко в сърцето си една непоносима истина. Тя също си имаше причини да мрази кралицата. Все пак оставаше една надежда. Дори в този момент течаха преговори между Върховното кралство и Арканте. Провеждаха се в пълна тайна, надзиравани от Ониксовата гвардия и под арбитража на епископа Настал, който всъщност беше принц на Върховното кралство. Беше решено преговорите да се проведат тайно, за да се гарантира, по възможност, искреността на дебатите и да се осигури мирът. Дали Фелн знаеше нещо? Беше възможно, но не и сигурно и Сандра нямаше представа за това и щеше да е доста трудно да обясни защо бе пожелала да държи херцога на страна. Старо недоверие, несъмнено. Той имаше ли интерес мирът да въздържествува? Този циничен интригант нямаше ли да спечели повече, ако Върховното кралство бъдеше отслабено и разделено от една непопулярна обсада, тъй като господарката на Арканте продължаваше да мълчи, Дънкан Дюфелн се заблуди. Помисли си, че тя е на път да се откаже и каза. Да отстъпите пред капризите на кралицата означава да отстъпите пред силата против правото. Върховният крал е в уединение, но той все още царува. Каквото и да твърдят кралицата и марионетките, назначени от нея във Върховния съд, васалите на краля могат и са длъжни да полагат клетва единствено пред него. Лично. Зная го. За момента кралицата твърди, че именно към Върховния крал се изразява почита, но чрез нея. А какво ще бъде утре? Какво значение ще има този малък нюанс, когато кралицата привикне едрите и дребните васали да коленичат пред нея? Пред нея, госпожо. Пред нея и пред никого други го. Фелн хвана ръката на Исандра. Тя не я дръпна. Повярвайте ми, каза той сериозно. Всичко, което кралицата предприема, има само една цел – да подготви Върховното кралство за деня, когато ще пожелае да седне на Ониксовия трон. Никога отвърна господарката на Арканте са стиснати от ярост челюсти. Дръпна ръката си и отново потъна в гледката на подготовката за обсадата. Тъй като мълчанието се проточи, Фелн скоро се почувства излишен. Той се поклони и като докосна почтително сърцето си с ръка, без да каже и дума, се оттегли. Един час по-късно, когато вече напълно се беше стъмнило, той дискретно напусна Арканте, като се съмняваше, че ще го види отново по друг начин, освен в пламъци. Пролета на 1548 година. Херцогство Сарм. Но тя толкова силно го беше обичала с тялото и душата си, че сякаш смъртта нищо не можеше да промени. Дните минаваха. Както и нощите. Без покой. Хроники, книга на песните и тъгите. Майка ти пристигна, Лис, каза Елин Дюфелн, като влезе из невиделица. А Дюлоранс четеше в стаята си. Елегантна и просторна, ухаеща, стаята беше потънала в полумрак, който запазваше прохладата, светлината проникваше през шторите на жълти, издължени вълни. Единственият шум, преди да влезе Ейлин, идваше от прелистваните страници и от вятъра, който подухваше в кедрите навън. А Алисия не вдигна глава от книгата си. Ейлин прекуси енергично стаята и широко отвори един прозорец на хлупотока от силна светлина, който заслепи Елисия и я принуди да си закрие лицето с ръка. Ейлин, но Ейлин не я слушаше. Отвори и другите два прозореца и накрая стаята потъна в жива, топла светлина. После се обърна към приятелката си и скръсти ръце. Красива, миловидна и кокетна, тя полагаше големи грижи за лицето си в цвят на лилия, с малка, очарователно черта на коралова уста. Очите й изкряха. Черни кадрици обгръщаха изящното и личице. Пак си чела цяла нощ, нали? Алисия остави книгата си. Ти никога не си обичала книгите, каза тя уморено. Не можеш да разбереш. Не се дръж с мен като с глупачка, става ли? Вече мина обяд, а майка ти те чака. Алисия е отметна една златисто-червена кадрица от бузата си. Зная какво иска от мен. Беше бледа и нещастна. Златото, което изкреше в тъмните й очи, беше избледняло. Бузите й бяха хлътнали, а погледът й бе помръкнал. Но от това красотата й беше станала още по-крехка, по-изящна и ценна. Още нямаше 25 години, а вече преживяваше траура на една огромна любов. Аз също зная. И ще направиш добре да я изслушаш. За какво ми е? Ейлин въздъхна. Съчувствено седна до приятелката си и взе ръцете й в своите. Зная, че го обичаше, Лис. Но времето минава и това. Обгърна стаята с поглед: не знам какво е това, но не е живот. Говореше не само за тази стая, от която приятелката и изобщо не излизаше, но и за отчелническия живот. Който Елисия водеше тук от месеци, като отказваше всякакви посещения и не отговаряше на писмата, които получаваше. Единственото, което правеше, беше да чете. Четеше и четеше отново и отново книги, от които не запомняше и ред, но които я опиваха като лошо вино. Четеше до изтощение, понякога потъваше за няколко часа в сън и забрава откраднати преди зазоряване. Ейлин нежно галеше слепоочията и с върха на пръстите си и Алисия повдигна към нея отчаян поглед. А какво искаш да направя? Попита тя омоляващо. Той се казваше Лорн. Беше го обичала, както се обича само веднъж, а за мнозина такава любов беше невъзможна. Внезапната му смърт я беше опустошила, издълба в нея ледена пропаст, в която всичко потъна. Над изпепелената и душа се бе спуснал мрак и от тогава насетне тя живееше, но беше само сянка, отсъствие, жалба, свита болка. Какво искаш да направя? Повтори Алисия. Развълнувана, Елин целуна устните на разплаканата си приятелка и я прегърна. Не те карам да забравиш, Лис. Дори не можах да поговоря с него, след като се върна. Проплака Алисия. Не можах да му кажа, че го чаках и че го обичам. Но защо? защо сивият дракон ми върна Лорн само за да ми го отнеме веднага след това. Не зная, Елин остави Елисия да се наплаче в прегръдките й. Аз, наистина не зная, добави тя. Вила Ливия представляваше голяма, красива постройка, изгубена във вътрешността на страната, потънала сред поля, лозя и кипариси. Имението принадлежеше на Ливерия Дюлоранс, херцогиня на Сарм и Валанс, която всяка година идваше тук да прекара лятото далеч от оживлението и смърдящите канали на Аленсия. Обожаваше това място до такава степен, че го беше прекръстила. Ливия беше омалително от Ливерия. Тук въздухът беше чист, дните минаваха спокойно, а пейзажът бе очарователен. Херцогинята обядва на терасата под един бял Балдахин, седнала с лице към Алея с столетни кедри през чието крехки клони преминаваха лъчите на сармското слънце в този пролетен следобед. Красива и олегнала, тя беше изпълнена с достоинство като жена, която познава положението си и държи на него. Пи малко, хапна едва-едва, бързо поиска да разчистят масата и извади тънка пура от един кълъв. Елда, компаньонката й, я погледна укоризнено. «Зная», каза херцогинята. «Но никой не може да ме види», а и ти няма да тръгнеш да разправяш, нали? Всъщност, множество въоръжени мъже стояха около терасата. Ботушите им все още бяха прашни, те принадлежаха към Ескорта, без който херцогинята на Сарм и Валанс не отиваше никъде. Дали наистина ги беше забравила? Те стояха мълчаливи и безстрастни, зорки, готови да извадят шпагите. Други войници пазеха околностите на вилата а трети наблюдаваха пътищата наоколо. Не по-малко от 50 конници придружаваха херцогинята този ден. По принцип, 20 на бяха достатъчни за обикновени пътувания в границите на херцогството. Но напоследък докладите на шпионите бяха станали тревожни, така че успяха да убедят херцога да вземе изключителни мерки. На въпросите на съпругата си беше дал фалшив отговор, за да не тревожи никого, без да се налага. Херцогството беше призовано да се бие заедно с Върховното кралство в конфликта, който се очертаваше с Арканте и трябваше да се вземат мерки още от сега. Херцогинята не беше глупава, а освен това беше осведомена от собствените си шпиони. Знаеше, че опасността не идва от Арканте и неговите съюзници, а от Валанс, братското херцогство. Херцогинята запали пурата си, наслади се на първата глътка тютюн после бавно продължи да пуши, като се мъчеше да се отпусне с затворени очи и облегната назад глава. Наистина това място я успокояваше повече от което и да било друго. Обикновено живееше в вила Ливия само през лятото. Сега я преоткриваше през пролета и си мислеше, че може да живее тук през цялата година. Хубава мечта, разбира се. Добър ден, майко! Отвори очи и нежно се усмихна. Добър ден, Алисия. Усмивката и застина. Не беше виждала Алисия от зимата и сега я виждаше все така повехнала. Новините, които получаваше в двореца Лаурен и Фаленсия, не й бяха позволили да прецени състоянието на дъщеря си. Разбира се, знаеше, че е нещастна. Знаеше всичко за смъртта, която я бе връхлетяла и съсипала. Но бяха изминали 6 месеца, откакто смъртта беше отнесла оногова, когато Алисия обичаше. Херцогинята се беше надявала. Не. Херцогинята беше искала да вярва, че дъщеря й се чувства по-добре. Почувства се виновна, чувство, което рядко изпитваше. И това, че си казваше, че задълженията й на херцогиня бяха по-важни от майчинския й дълг, не я отеши. А всъщност, именно заради този принцип днес беше тук, докато я целуваше, Алисия видя как изненадата в погледа на херцогинята отстъпи място на тъга и неизвестно разочарование. Сякаш виждаше собственото си отражение в някакво безмилостно огледало. Смути се. Чувство, напомнящо срам, я накара да се почувства несигурно, но нищо не показа. И за какво? Алисия знаеше, че майка и няма да направи нищо, за да я утеши. Още си спомняше деня, когато трябваше да бъде убита заради падане и щупен крак една кобила, която тя обожаваше. Тогава беше на 11 години и беше напълно съкрушена, още повече, че тя я яздаше, когато колибата й беше паднала. От херцогинята разплаканата Алисия получи правото да чуе само тези думи. Не трябваше да падаш единствен баща и я беше подкрепил, като я остави да се наплаче на воля в ръцете му. Алисия поздрави Алда както винаги тя стоеше права и встрани, както винаги беше облечена в сиво и бежово, и както винаги мълчеше, като наблюдаваше всичко. Двете с херцогинята се бяха запознали в манастира. Бяха на една и съща възраст, но Елда изглеждаше по-стара с десетина 15 години. Също като чертите й, и силуетът й беше слаб и без никаква грация. Елда отговори на поздрава на Алисия с кимане на глава. Ела, каза херцогинята, като стана. Да се поразходим. Забрави пурата си на масата, хвана дъщеря си за ръка и я поведе към алеята с кедрите. Алисия с облегчение видя, че Елда, без обаче да ги изпуска от поглед, не идва след тях. Като дете, Алисия дълго време беше убедена, че Елда е вещица. Днес разпознаваше в нея черната съвест на майка си, тази, чието съвети винаги бяха правилни но рядко белязани с милосърдие. Тя беше гласът, който никой не искаше да чуе, но се налагаше да слуша. Гласът на необходимостта и на дребните споразумения с правдата и морала в името на висши интереси. Няколко войника ги последваха от разстояние, други тръгнаха от двете страни на алеята, като наблюдаваха околностите. Майката и дъщерята повървяха известно време мълчаливо под сенките на кедрите, подклони, полюшвани от лек ветрец. Херцогинята вървеше спокойно, след малко каза. «Баща ти купи това място за мен, знаеш ли?» «Не, не знаех». «Подари ми го, когато разбра, че съм бремен на Сенцио». Гадателите уверяваха, че ще роди момиче, но баща ти беше убеден, че ще е момче. Не искаше и да чуе за друго. Син беше полудял от радост. С носталгична усмивка на уста херцогинята замълча, унесена от щастливите спомени, които Алисия не познаваше, но не искаше да прекъсва потока им. Повървяха, без да кажат дума до края на алеята. Като дете бях прекарала прекрасни лета тук, имението принадлежеше на Силиери, приятели на семейството на майка ми. После те го изгубиха, а годините минаха. Обърнаха се към вилата и се загледаха в кафявите и керамиди, стените и сводовете и от сух камък, Балконите и капаците на прозорците от тъмно дърво. Ел да ги наблюдаваше от терасата. След обедът преваляше. Вилата все така си стоеше тук, каза херцогинята. Но отдавна беше изоставена, както и цялото имение, впрочем. И ето какво направи баща ти за мен. Мечта, в която прекарах някой от най-щастливите си дни. И както знаеш, ти си родена тук. Това. Това е великолепен подарък. Да, това е великолепен подарък, поде отново херцогинята. Това е великолепен подарък, но твоят баща никога не ме е обичал. Хваната не подготвена, Алисия не знаеше какво да каже. Не беше толкова наивна, за да вярва, че баща и майка и бяха сключили брак по любов. Бракът им беше посветен на съюзяването на две богати и могъщи семейства, а не на две влюбени сърца но за пръв път херцогинята говореше за това пред дъщеря си. Беше възпитана да се доверява малко и никога да не се оплаква, от свян или от гордост, което често е едно и също. Дойдох да те взема, Алисия. Разбрах. Стават вече месеци, откакто живееш тук като отшелница. Това повече не може да продължава. Ти си Лоранс, Алисия. И вече не си дете. Имаш задължения и отговорности. Нали не смяташ до края на дните си да страниш от светския живот. Не смяташ да се замонашиш? Тя очакваше отговор, който Алисия едва пророни. Не. Тогава вече е време да поемеш отговорностите, които се полагат на името и ранга ти. Не можеш да продължаваш повече да се окайваш в този траур. Със сълзи на очи Алисия се възпротиви. Но аз не се окаивам в. Няма значение. Достатъчно. Алисия млъкна. С наведена глава тя се остави майка и да я отведе до една каменна пейка, обрасла смъх и седна до нея. За миг поседяха мълчаливо сред шума на клоните, после херцогинята каза: Баща ти беше повече от търпелив към теб. Алисия разбра. Значи не ставаше дума само да се върне към светския живот. И сякаш за да я убеди, майка й допълни. Скоро ще навършиш 25 години, Алисия. Е. Кой? попита младата жена с глас, който трепереше повече, отколкото и се искаше да покаже. Херцог Гериан да Ансгорн. Алисия бавно кимна. Кога? Тази есен. Алисия знаеше, че нищо не можеше да направи. След няколко месеца щеше да бъде омъжена за мъж, когато никога не беше виждала, но за когото знаеше, че е на годините на баща й. И за миг не се съмняваше, че всичко беше уредено до най-малките подробности датата на годежа, мястото на церемонията, списъкът на поканените, размерът на зестрата й, разбира се, дори цветът на роклята й. Гледайки право пред себе си, херцогинята каза, «Знае, че тази истина ще ти се стори отвратителна, но ти имаше късмета да познаеш истинската, красивата любов. Това е много повече от онова, което бе дадено на мен. И е повече от онова, което ти бе обещано, когато дойде на този свят. Очите на Алисия отново се напълниха със сълзи. Зная, майко, тогава изплачи го, Алисия. Сега, наплачи се до насита, но никога повече не започвай отново. Изплачи и последната от сълзите си. Плачи за Лорн тук и за последно. После си спомни коя си и ела при мен. При тези думи херцогинята стана и тръгна, оставяйки дъщеря си толкова сама, Колкото никога не се беше чувствала. Отдалечи се сбавно и достойно. И макар че нищо не показа и никой нищо не разбра. Погледът ти се замъгли, когато чу как дъщеря и е избухна в сърце раздирателен плач. Херцогинята се върна на терасата, без да се обърне, придружена от шума на равномерните си стъпки, почекала. С мраморно лице тя седна и след миг направи лек знак с глава на Елда. Тя разбра и тръгна. Седнала сама на пейката в края на алеята, Алисия продължаваше да плаче. Елда се върна заедно с Ейлин Диофелн и остана права, а младата жена седна. Херцогинята не удостои Ейлин с поглед. Не я харесваше. В нея виждаше интригантка и изкусителка, при това още по-опасна, защото си придаваше невинен вид. Приличаше на баща си, за когото най-доброто, което можеше да се каже, е, че е умел политик, а най-лошото, че е безогледен кариерист. Ейлин беше негово творение и съучастница. За него тя беше преластявала, манипулирала и предавала. Може би дори беше предизвикала гибелта, буквално и преносно, на Виконт Дюбеорден, който я остави вдовица и много богата малко след като се бяха оженили. Виконтът беше възрастен и беше обществена тайна, че имаше болно сърце. Но всички бяха единодушни, че богатството му идваше тъкмо на време, за да запълни хазната на Фелн, най-вече след като Виконтът беше оставил завещание, особено благоприятно за неговата толкова млада и толкова красива съпруга. Но следвайки правилните съвети на Елда, напоследък херцогинята се беше сближила с Елин. Първо, защото тя умееше да бъде прагматична. Освен това, защото не се съмняваше в искреното приятелство, което Елин изпитваше към дъщеряй. Двете заедно можеха да убедят Алисия. Трябваше да ме предупредите доста преди, каза херцогинята след доста дълго мълчание. Преди кое? Отвърна Елин. Във всеки случай, Лис не беше готова. Познавам я добре. Аз съм и майка. Да, а аз я познавам по-добре от вас. В бесена, херцогинята се извърна към Елин. Но тя издържа изпепеляващия й поглед, без да трепне и отби удара. Впрочем, нали за това ме повикахте, независимо от всичко лошо, което мислите за мен, херцогинята не отговори. След като се овладя, тя отново насочи вниманието си към дъщеря си. Освен това, добави Ейлин, именно за доброто на Лис приех да ви помогна да я накарате да напусне това място. За нейното собствено добро, защото тя умира тук. Не за доброто на двете херцогства. Не за да служа на интересите на вашата политика. Иронична усмивка сви устните на херцогинята. Трябва ли да разбирам от това, че от любов сте се омъжила за Виконт Диобеорден? Смъртта му трябва да ви е съсипала. Нямам ли право да се надявам на нещо по-добро от брак по сметка за Алисия? Освен това, днес аз съм млада, богата и свободна. По-свободна, отколкото сте вие и отколкото някога сте била, госпожо. И по-свободна, отколкото ще бъде някога дъщеря ви, ако последва вашия път. Съществува само този път. Наистина ли? Тогава трябва да се очертаят нови. И си мислят, че точно това правите, Ейлин. Вие чертаете вашия път. Ейлин не си спомняше да е чувала до сега херцогинята да я нарича с малкото име. При сегашните обстоятелства в това нямаше нищо топло, нито приятелско, но младата жена реши да покаже най-милата си усмивка. Тя приличаше на баща си и знаеше, че нищо нямаше да спечели от повишаване на тона. На кого е обещана Алисия? Херцогинята се поколеба. Хайде, де, каза Елин. Не съм ли заслужила да узная? Всичко вече е оговорено, нали? И сигурно новината скоро ще бъде обявена. Но херцогинята невъзмутимо мълчеше. Елин беше заинтригувана и се забавляваше, погледна въпросително към Елда, после се обърна към херцогинята. Наистина ли? Няма ли да ми кажете? Страхувате се, че ще разкажа на всички, че ще объркам нещата. Искате ли да се закълна, че ще мълча? После подигравателно продължи. Готова съм да се закълна в гроба на покойния ми възлюбен съпруг, ако желаете. Херцогинята приеше гата като проява на лош вкус, обаче Елин беше права. Положението ставаше нелепо. Освен това, Алисия не криеше нищо от най-добрата си приятелка. Херцог да Ансгорн, каза херцогинята. Ейлин престана да се усмихва. Херцог Ериан да Ансгорн, повтори тя, като се обърна по посока на Алисия. Хубав брак. Съчувстваше й, докато една част от нея обаче вече обмисляше това, което току-що беше научила под друг ъгъл, различен от личния и сантименталния. Херцогството азгорн беше богата държава, васална на Върховното кралство. Ейлин иронизираше само наполовина, като каза, че това ще бъде хубав брак. Той щеше да е от полза и за двете фамилии. Но член на фамилията азгорн не можеше да се ожени свободно за чуждестранна принцеса. Необходимо беше съгласието на Върховния крал, което означаваше, като се имаха предвид обстоятелствата, че кралицата беше дала съгласието си. Защо? Каква изгода имаше от това, при положение, че се задаваше гражданска война? Нямаше никакво съмнение, че кралица Селиан и Естеварис, първият и министър, се надяваха да извлекат политическа облага от този брак. Брак, за който при първа възможност Елин трябваше да предупреди баща си. Защото всичко, което беше в интерес на кралицата, вредеше на амбициите на херцог Диофелн. Елин се стресна, Елда беше плеснала с ръце, за да повика слугите. Смрачаваше се. Запалиха свещи на терасата и трябваше да занесат фенери на войниците, които бяха останали около каменната пейка, за да пазят Алисия. Херцогинята нареди да сервират лека вечеря, до която едва се докосна и чакането продължи в мълчание, докато накрая Ейлин не издържа. «Стига толкова!» – каза тя и стана. «Къде отивате?» – попита херцогинята. Да говоря с дъщеря ви. Забранявам ви. Хайде, бе, промърмори Елин. Тръгна да слиза по стълбите на терасата, когато усети, че я хванаха за китката. Обърна се, Елда я държеше. В този момент я обзе гняв, който се мъчеше да сдържи. Лош пламък се появи в очите й, а чаровното и личице се превърна в ледена маска. Впила поглед в Елда, тя отчитливо рече. Пусни, ме. Елда не трепна, но погледна въпросително херцогинята. Тя въздъхна и примирена и направи знак да остави Елин да върви. Когато ръката на Елда се отпусна, младата жена се освободи от нея с неприязнено движение. Благодаря, рече тя, преди да се отдалечи към тъмната маса на редицата от кедри. Пътюм грабна един свещник, около който вече танцуваха нощни насекоми. Алисия вече не плачеше, когато Елин седна до нея и сложи свещника на земята. Очите й бяха сухи, гледаше някъде в далечината и мислеше. Значи, херцогариан, А, каза Елин след малко. Да, съжалявам, Лис, нищо не можеш да направиш. Нито пък аз. Можеше да е и по-лошо. Мислят, че никога не съм го виждала. Аз съм го виждала. Не точно гадняр, по-скоро суров. Чест, дълг, рицарство. От този сорт. Съмнявам се, че в замъка Ансгорн е много забавно. Ериан би могъл да ми бъде баща. И какво? Баща ти съвсем не е зле. Ейлин. Това, което искам да кажа, е, че зрелите мъже си имат своето очарование. Разбира се, не са така силни и енергични. Но са не по-малко пламенни и доста по. Ейлин търсеше подходящата, Благовъзпитана дума. Много по-внимателни. Освен това, си имали време да се получат от грешките си. Слушаш ли ме, много добре. А Ериан какъв е? Елин се поколеба. Ами! Доколкото си спомням, е по-скоро грозен. Съжалявам, че ти го казвам, но това е истината. Алисия е вдигна рамене. Добре е да знам какво да очаквам. Никога не съм виждала първата му съпруга. Но Май е била много красива или невярна, защото най-големият син на Херцога е. «Ме-ме-ме, ако останеше до мен, само за това мислиш», продума Алисия, която не можа да се сдържи и се усмихна. Страхувайки се да не би войниците да ги чуят, тя шепнеше. «Кой? Аз!» – учуди се Елин. «Хайде сега! Не толкова, както ти го казваш!» Всъщност това е въпрос на уважение. Смятам, че отказът от удоволствията е оскърбление към тях. Алисия се разсмя, но бързо стана отново сериозна. Приятелката я хвана за ръката и настъпи мълчание. Тази нощ пак го сънувах, каза Алисия. И като се обърна към Елин, призна, разтърсвана от вълнение. Беше толкова истинско, толкова хубаво, толкова сладко отново да е при мен. Не, Лис. Не, тонът на Ейлин беше съчувствен, но твърд. Не можеш да продължаваш, да? Зная, възпротиви се Елисия. Зная. Добави вече не така пламенно. Много добре си спомняше лор на смъртното му легло, отпуснатата му ръка, която държеше, и ледените му устни, които целуна за последно. Успокои се и стри сълзите, които мокреха клепачите й и меко каза. Толкова е хубаво да вярвам в това, разбираш ли? Толкова е хубаво. Сложи глава на рамото на Елин, която я прегърна. Да, Лис, разбирам. Но Лор не е мъртъв, а ти, ти си жива. Животът. Твоят живот продължава и трябва да вземеш най-доброто от него. Та макар и само заради него. Мислиш ли, че той би искал да си нещастна? Не, призна Алисия. Но аз познах щастието в неговите прегредки. Пролета на 1548 г. Замъкът Лариан, все така затворен и умиращ в своята далечна цитадела. Върховният крал пожела обаче Ониксовата гвардия да бди над преговорите, започнали с цел да запазят мира с Арканте. Тогава принц Алдеран пое командването на черните гвардейци според волята на Върховния крал, но против желанието на кралица Селиан, която, както казват, храняла други амбиции за любимия си син. Хроники, книга за черния принц. Принц Алдеран гледаше приближаващата се буря. Облегнат на парапета, той беше загрижен, по лицето му се четеше усещането за лошо предзнаменование. Но не тежките облаци на хоризонта го тревожиха. Или не само те. Струваше му се, че тази буря беше предизвестие за други бури, а грохотът на грамотевиците му звучеше като топовни изстрели. Скоро ще излязат, каза Варт, който също дойде да се облегне на парапета. Да, кой знае, може би днес ще са постигнали нещо. Спогледаха се и двамата носеха еднакви черни кожени ризници, покрити с леки преплетени хълки, еднакви бутуши за езда, еднакви саби на кръста. Принадлежаха към Ониксовата гвардия, която Алан вече официално командваше, и носеха бял шал. Вързан на лявата ръка в знак на траур. Наистина ли го вярвате? Попита Алан. В гласа му се четеше лека ирония и примирение. Не, призна Варт. Не, наистина. Свечеряваше се. Ако обаче на другия ден на обяд преговорите, започнали преди две седмици, не постигнаха съгласие, Върховното кралство щеше да обяви война на Арканте. Първите операции по обсадата вече бяха започнали. Гордият град беше обкръжен и стигаше едно писмо, една заповед, за да се отприщи враждата. Кралица Селиан със сигурност нямаше да се поколебае да издаде тази заповед. Що се отнася до господарката на Арканте, тя също изглеждаше напълно решена да не се подаде на заплахата. Алан изведнъж се почувства страшно уморен и се протегна. Ставаха вече три седмици, откакто не беше напускал замъка. На изток беше Вестфалт на запад, там, откъдето се задаваше бурята, беше Върховното кралство. А по средата, бележещ границата, Арнст се простираше на повече от хиляда левги от устието си до големите езера. Замъкът се издигаше на един остров, който всъщност представляваше скалист хребет, разцепващ течението на реката по дължина. Извисяваше се над нея и изглеждаше непревземаем. Укрепен мост на всеки бряг осигуряваше достъпа до него. Алан лично беше избрал това място. Някога оспорван от Върховното кралство и Вестфалската империя. Остров Лариан дълго време беше обект на раздор. Никой вече не си спомняше кой беше издигнал замък на това място, нито кой пръв го беше разрушил, за да го построи отново след това, да го изостави, да се върне, да го оголеми, да го отстъпи, да го завземе отново и пак да го напусне. В крайна сметка Върховното кралство и Вестфалт се бяха оказали достатъчно разумни, за да се откажат от претенциите си и заедно да отстъпят острова на църквата на пожертвания дракон крал, която от своя страна никога да не се настани в него и на никого да не позволи да го направи. Така измина един век, преди принц Алдеран да посочи острова за място за последните преговори, които върховният крал беше разпоредил да се проведат с арканците. Мястото му се струваше идеално. Островът беше църковна територия, така че делегациите щяха да са на неутрална земя. Член на висшето духовенство изглеждаше напълно решен да поеме домакинството на преговорите. А Ониксовата гвардия, която въплащаваше властта на Върховния крал, а не на Върховното кралство, беше единствената способна да осигури спазването на реда последното предизвика пораждането на известни недоволства в обкръжението на кралицата. Колкото до арканците, те скръснаха с зъби, когато научиха кой ще бъде духовният сановник, предназначен да осигури нормалното протичане на преговорите. Но принцът удари си умрук по масата и накара да зачитат рождението и ранга му. Припомни, че говори от името на върховния крал. Изпечели, това беше първата победа лична победа за Алан, който се налагаше. Победа и за ониксовите гвардейци, чието край бяха обявили преждевременно и които сега се връщаха на преден план в политическата сцена. Но играта далеч не беше спечелена. Алан го знаеше, но осъзна на пълно трудностите, с които щеше да се сблъска едва през първите дни на преговорите. Между представителите на Върховното кралство и арканците различията бяха политически, Културни и дори религиозни, тъй като елитът на Върховното кралство почиташе дракона крал, докато елитът на Арканте беше останал верен на белия дракон. Освен това, делегациите вече на два пъти се бяха срещали. Познаваха се добре и единственото, което бяха постигнали, беше да се намразят. Чувството помежду им беше осезаемо. Недоверието присъстваше постоянно, а презрението беше едва сдържано. Загрижени за достоинството си, главните представители запазваха привидно благоприличие, като спазваха неотменно протокола и обичаите. В коридорите обаче слугите, секретарите и подчинените само чакаха удобен случай за разправи, дори за сбивания. Всичко ставаше претекст за обвинения и протести. Алан си мислеше, че беше направил най-необходимото, уверявайки се, че и едните, и другите биваха третирани равноправно, но това далеч не беше всичко. Сравняваше се височината на столовете, качеството на леглата, топлината на сервираните ястия и дори разстоянието, отделящо залата за преговори от апартаментите на всяка делегация. На няколко пъти принцът имаше чувството, че полудява и не минаваше ден без да възникне нов проблем, ново обвинение, нов инцидент, нова разпра. Която да укротяват. Те се ненавиждат, продума Алан след дълго мълчание. И като се обърна към Варт, добави: Как биха могли да се договарят разумно и да постигнат каквото и да било? Все пак Вол е разумен, каза Варт. И каквото и да си мислим за Естеверис, той е добър политик. Ако тези двамата пожелаят да се разберат, ще успеят. Естеверис беше пръв министр на кралица Селиан. Определенето му за глава на делегацията беше предизвикало сензация и свидетелстваше официално за стойността, която Върховното кралство придаваше на тези преговори. Понеже не искаха да останат по-назад, арканците веднага бяха посочили Вол за техен представител. Като велик градоначалник той беше най-близкият съветник на Исандра, господарката на Арканте. Може би, но дали го искат?, запита се на глас Алан. Варт вдигна рамене. Трябва да се надяваме, каза той. Двамата мъже отново замълчаха, вятърът духаше все по-силно, а в далечината началото на бурята неизбежно се приближаваше към тях. Алан почувства, че Варт иска да каже още нещо, но се приближи един черен гвардец, на чиято буза имаше малък белег във формата на луна. Време е, извести той. Принцът кимна. Да вървим каза той без особено въодушевление. Започна да вали, когато Алан влезе в двора. Както всяка вечер през последните две седмици, двайсетина души от черните гвардейци вече бяха там. Застанали мирно, те бяха строени в редица между квадратната кула, където се провеждаха преговорите и вратите от едната и от другата страна, през които минаваха делегациите, когато идваха и си отиваха. Кулата се извисяваше в средата на двора. Квадратна, строга, висока три етажа и завършваща с назъбен парапет, тя не беше свързана с никоя друга постройка в замъка. В нея имаше голяма зала за преговорите и множество други зали, където дипломатите можеха да се събират и да си почиват между две заседания под наблюдението на епископа на Стал. Алан се беше постарал комфортът сред тези сурови стени да е оскъден, всяка сутрин той затваряше вътре делегациите. След това, освен ако не се случеше нещо непредвидено, вратите се отваряха чак на обяд, за да могат слугите да донесат храната. И така до вечерта, когато делегациите се прибираха в отредените им апартаменти. Алан застана с лице към двойната врата на кулата и зачака, тъй като той ги беше избрал, познаваше всеки един от мъжете, които стояха под дъжда заедно с него или в коридорите и по обходните пътища наблюдаваха замъка. Повечето от ониксовите гвардейци принадлежаха към дребното благородничество на меча. Някои бяха бедни. На не бяха дори пълни сиромаси. Например, цялото богатство на Лирон, когато Алан го беше наел, се състоеше от името му, мечемо му и яростната му гордост. Друг рицар без земя беше Енград, който никога не бе нарушавал закона на честа, независимо от ударите на съдбата. Но изпитанията му се бяха отразили. На 35 години той изглеждаше с 10 години по-възрастен. На пръв поглед по-благодетелстван, Беор обаче беше принуден да продаде фамилното имение, за да плати дълговете, натрупани от баща му. Колкото до Ройс, който трябваше да наследи едно богато баронство, то той беше принуден да избяга и беше станал наемник след като на 17 години беше убил по-малкия син на могъщ благородник по време на честен дуел. Тук бяха и Ландрис, Верман, Емрин и други, всички произхождащи от дребното благородничество, но родени без богатство. Те можеха да предложат единствено меча, смелостта и живота си. Сред тях само Кай се различаваше. Също като Горланс, който беше поварил управлението на имението си на своята съпруга, или като Ерик, който беше отстъпил титлите и земите си на сина си, само неколцина от черните гвардейци бяха привилегировани от рождението и богатството си. Но никой не можеше да се сравнява с Кайдю Беларен, който на 24 години и няколко седмици преди да сключи великолепен брак, се беше отказал от правата си на първороден, както и от златния живот, за да се присъедини към ониксовите гвардейци. Не искаше да дава сметка на никого и нищо не можеше да го спре защото като всеки от 50-те рицари, които служеха сега под знамето на Черната гвардия, Кай беше уверен, че е отговорил на призив. И не само на призив на дълга, а на призив на дракона на съдбата. Алан се беше погрижил всички да споделят това горещо призвание, да горят от този свещен огън. Беше се опитал да се увери, че всички, които наемаше, желаяха едно единствено нещо – да защитават световете на Върховното кралство – не искаше мъже, преследващи славата. Искаше предани, отдадени мъже, които да служат в името на честа. Мъже е с идеал. На Върховния крал служим. Върховния крал защитаваме. Това беше девизът, който всеки един от ониксовите гвардейци трябваше да приеме за свой, преди да се откаже от ранга си и да облече като обикновен рицар. Черната ризница с избродирани на сърцето вълча глава и кръстосани шпаги и да завърже белия шал на лявата си ръка в знак на траур. И все пак, дали Алан не беше допуснал грешка? В моменти на съмнение, като този сега, когато чакаше под дъжда да разбере изхода от преговорите този ден, принцът се питаше дали не беше сбъркал за един или друг, за мотивите на този или за доверието, което можеше да гласува на друг всички ли притежаваха необходимите качества, за да бъдат членове на Черната гвардия? Дали Лорн щеше да отстрани същите, които той не допусна? Дали щеше да наеме други? И поради какви причини в кулата прозвуча камбана, която прекъсна размислите на Алан. По негов знак, двама от хората му отвориха едновременно крилата на вратата. Делегациите чакаха в две редици в хола зад главните си представители и като видя само сериозни изражения, принцът разбра, че за пореден път преговорите не бяха стигнали до никъде. Принуждавайки се да остане невъзмутим, той поздрави с лек поклон. Това беше сигналът, който делегациите чакаха, за да преминат прага заедно и да се разделят. Според установения протокол, ониксовите гвардейци изчакаха, докато те напуснат двора в пълно мълчание, като всяка една излезе през една от диаметрално разположените врати, предназначена за нея. Тогава на свой ред и епископът на стал се появи в Хола, последван от своите секретари и съветници. С изопнати черти той отправи към принца поглед, който, макар да не беше необходимо, потвърди, че преговорите се бяха провалили. Дъждът се засили още повече. Силен вятър духаше между покривите на замък Калариан. Лукас му поднесе чаша вино, когато Вол се върна в апартаментите си. Пребит от умора, великият градоначалник на Арканте се отпусна на едно кресло и прие чашата, която му подаваха. Проклетите представители на Върховното кралство, изрече той, преди да отпие глътка от виното с подправки. Тази глътка обаче го накара да се смръщи. Ама какво е това? Започна той. Вестфалтско вино, обясни Лукас. Нашите резерви за изчерпани. Това не е причина да се опитвате да ме отровите. С лека усмивка на уста, но със сериозен поглед Лукас чакаше с кръстени ръце, облегнат на една колона. Вол опита втора глътка, но веднага остави чашата. Не, каза той. Нищо не може да се направи. Категорично е време да напуснем това място. Лукас почака малко, докато великият градоначалник се отпусне, после каза: Значи никакъв напредък. Вол въздъхна. Дори по-лошо. Тези от Върховното кралство поискаха да преразгледаме и редките точки, по които бяхме успели да постигнем съгласие през последните дни. В резултат вече нищо не е постигнато. Те не искат мир, каза Лукас участват в тези преговори за успокоение на съвестта и за да запазят приличие в очите на великите кралства. А и защото не можеха да откажат, което означаваше да не се подчинят на върховния крал, колкото и мизерен да е той. Но всички искат война. Всички. Лукас трудно сдържаше презрението и яроста, които трептяха в гласа му. Беше привлекателен, чертите на лицето му бяха изсечени, един белек го правеше да изглежда по-възрастен но сините му очи, пълни с блясък, издаваха неговите 24 години. Само си изгубихме времето тук, добави той. Не! Да се даде възможност на мира, колкото и малка да е тя, това никога не е загуба на време. Освен това. Той размисли за миг. Освен това, не всички от Върховното кралство са такива, каквито ги наричаш. Естеверис, например. Вол прекъсна, защото Лукас не можа да се сдържи и направи гримаса, като чу името на първия министър на кралица Селиан. Естеверис, продължи великият градоначалник на Търтено, ми се струва по-склонен на мир. Но той не е сам. Други освен него също надигат глас и той има своята тежест. Естеверис е свързани ръце. Естеверис е змия. Безпринципен нагаждач и амбициозен. Но той знае, че Върховното кралство ще загуби много, ако обяви война на Арканте. Освен това, Вол стана и се протегна. Висок и тежък, с яко тяло и широки рамене, физиката му беше повече на месар, отколкото на магистрат. Независимо от това, той беше еродит и умел служител, поет на времето си и беше учил няколко години в една от най-престижните академии за магия във Вълмир предаността му към неговия град беше извън всякакво съмнение. И ако беше съветник на Исандра Арканска, го дължеше преди всичко на ума си и на своята прозорливост. Освен това, попита Лукас, великият градоначалник отиде до прозореца и видя, че бурята вече достигаше замъка. Замислен, той рече по-скоро на себе си. Освен това, нямам доверие не толкова на представителите на Върховното кралство, колкото на принц Жал епископът настал. Учуди се Лукас. Няма значение каква дреха носи, той е роден и си остава принц на Върховното кралство. Ние не трябваше. Вол се поправи. Аз не биваше да се съгласявам той да е съдя в тези преговори. Вие нямахте избор. Освен това, вие не бяхте единственият, който прие условията за тези преговори а църквата на дракона крал винаги е била благосклонна към мирно решение, както на няколко пъти го потвърди чрез гласа на светия синот. Църквата може би, но жал, Лукас се приближи до вол и като сниши глас. Попита. Той би се подчинил единствено на себе си. Не знае, отвърна вол и повдигна рамене. Но не ми харесва и мисля, че всеки път, когато насочи разискванията или поиска някакво уточняване под претекст да ги изясни, всъщност повдига някой деликатен проблем, който е по-добре да остане на сянка, докато малко по малко напредваме. Много време ми трябваше, докато разбера каква игра играе. Той е умел, но се възползва и от най-дребните различия между представителите на Върховното кралство или между нас. И всеки път с твърдението, че иска да помогне, че иска да се увери, че всеки е разбрал добре, че всичко е съвсем ясно, преди да продължим. Не можем ли да го изобличим? Да го разкрием и да поискаме нов арбитраж? Вол се извърна от прозореца. В името на какво? Като не броим, че маневрите на жал са твърде коварни и прикрити, за да бъдат доказани. Дори аз не съм убеден, че съм прав и се съмнявам, че и някой друг още споделя подозренията ми освен Естеверис, а и примирен, великият градоначалник добави мрачно. Така или иначе, вече е много късно. Но Лукас не беше съгласен, че всичко трябва да се изостави. Остава утре сутрин. Преговорите завършват едва на обяд. Кое може да се реши за една сутрин, след като не намери решение две седмици, тъй като Лукас мълчеше, Вол съжали за иронията си. Извинете ме, каза той уморен съм, тогава това означава война. Страхувам се, че е така. Нощта се беше спуснала и сега вече бурята трещеше над замъка. В една голяма оръжейна зала, където ониксовите гвардейци се събираха между две дежурства, Алан беше потънал в мрачни мисли, седнал на страни от всички до камина с запален огън. С затоплено от пламъците лице, той си чопляше зъбите с една клечка от слонова кост и не беше казал и дума от цял час – така че малко по малко и неговите хора също млъкнаха или тихичко разговаряха, за него притесняват. Чуваше се само пръщенето на огъня и грохота на грамотевиците навън, светкавиците проблясваха през прозорците и ярките им светлини прорязваха дълбокия мрак. Провалът на преговорите означаваше война. Но също така беше тежка обида за върховния крал, който беше наредил те да се проведат и пръв неуспех за Ониксовата гвардия, Чието зараждащ се престиж щеше да пострада, Алан без Този провал беше и негов личен провал. Какво значение имаше, че беше направил всичко по силите си, за да бъде постигнато съгласие за мир? Когато се върнеше в ориал, неуспехът на, на преговорите щеше да падне върху него и позицията му в двора щеше да стане още по-нестабилна. Дори бъдещето на Ониксовите гвардейци не беше сигурно защото всеки знаеше или твърдеше, че знае, че Алан беше в основата на инициативата за тези преговори, които трябваше да дадат последен шанс. Че именно той беше подсказал тази идея на баща си и беше поискал Ониксовата гвардия да бди за правилното им протичане. И всичкото това, както в името на престижа на Върховния крал, така и за неговия е личен. Да, ето какво щеше да се говори много скоро. И щеше ли да е толкова погрешно? Топло е? Принцът вдигна очи. Варт му подаваше чаше с димящо вино. Благодаря, каза Алан, като пое чашата в дланите си. Варт придърпа една табуретка и седна, като отпиваше от греяното вино, обърнат към огъня, в очакване принцът да заговори. И наистина накрая принцът каза. Понякога се питам дали някой наистина желая мир. Върховният крал отбеляза Варт. Алан не се сдържа и се усмихна примирено. Кой ли вече можеше да знае какво иска или мисли върховният крал? Дали самият той знаеше? След погребението на Лорн в цитаделата Алан беше имал възможността да установи до каква степен моментите на ясен разум при баща му бяха редки. Впрочем, може би точно поради тази причина кралят се беше оттеглил. Не за да си спести срама всички да присъстват на агонията му, а за да не позволи да бъде манипулиран по време на кризите на слабост, когато реалността на света му се губеше и се появяваше, може би, някаква друга. Защото върховният крал беше доварил на сина си, че белият дракон му говори всяка нощ в сънищата му, освен знаците и знаменията, които му изпраща. Гарваните, беше му казал в тронната зала, когато тихо разговаряха. На гробището. Ти, ти ги забеляза, нали? Да, татко. Те отнасят душите на мъртвите, знаеш ли. Чакаха моята, но взеха душата на Лорн. Татко, вие знаете, че. И ще ти кажа нещо, синко. Тогава върховният крал се беше навел и беше накарал Алан да се приближи, за да му каже на охото. Мисля. Беше добавил почти недоловимо. Мисля, че не загубиха от размяната. След това дълго беше хихикал, сякаш доволен от фарса, който беше изиграл на дракона на съдбата. Алан се беше върнал много смутен от тази среща. Първата, която беше имал насаме с баща си за последните три години. В началото му се беше сторило, че върховният крал е с всичкия си ум, но принцът трябваше да приеме очевидното. При това положение какво можеше да мисли – дали върховният крал неусетно минаваше от ясния разсъдък към лудостта или вече живееше постоянно в някакво състояние, в което действителност и бълнуване бяха неразривно свързани? Алънс никого не беше говорил за всичко това. Кой още знаеше? Беше се запитал, докато се връщаше към покойте си. Вероятно Норфолд, капитанът на Сивата гвардия, кралската охрана. Лекарите на върховния крал. Неговият изповедник. Неколци нагрижливо подбрани войници и слуги, и неколци на други, което беше едновременно малко и много за държавна тайна. На следващия ден Алан се беше видял с баща си саме отново. Върховният крал не помнеше нищо от предишния им разговор, но беше с ясен разсъдък и напълно съзнателно заповяда да бъдат проведени нови преговори между Върховното кралство и Арканте, като последен опит да се избегне задаващата се война. И все пак Алан не успяваше да заличи мисълта, че беше манипулирал един умиращ старец, който по стечение на обстоятелствата беше или бе бил негов баща. И за какъв резултат? Вероятно моментът не е подходящ, каза Варт притеснено. Но трябва да ви кажа нещо. Алан знаеше за какво става дума. Знаеше, че няма никакво желание да го чуе, но въпреки това изпревари. Заминавате, това е, нали? Да, след тази мисия. След като се върнем в Уриал, Що ми го казвате? Това означава, че решението ви е взето. Така е. Ако изобщо беше възможно, Алан помръкна още повече. Някогашен кралски ковач, брат по оръжие и верен саратник на върховния крал, Варт беше първият, когато Лорн нае в гвардия. След заминаването на Логан и Ерас беше дори единственият, когато Алан не беше наел. Той беше старият, към когото всички се обръщаха с уважение, било за да потърсят одобрението му, било за да получат мнението му. Ще имам нужда от вас, Варт, повече от всякога. Дъщеря ми също, а и почти не съм я видял, откакто, зная, прекъсна го Алан. Разбирам, но защо не приемете да сте в отпуск? Варт се замисли. Тогава ще трябва да е неопределен отпуск защото наистина не зная кога ще. Имате разрешението ми. Наистина ли? Попита Варт, като смръщи вежди. Вие принадлежите към ониксовите гвардейци, преди да дойде аз. Ако зависеше само от мен, вие щяхте да ги командвате. Не се шегувах, когато ви предложих да застанете на чело и никой нямаше да възрази. Особено Лорн. Старият колач не беше глупав. Усмихна се. Дори и да искаше да повярва, че Ала е убеден в това, което каза, той се съмняваше, че принцът действително и доброволно щеше да отстъпи командването на ониксовите гвардейци на когото и да било. Трябваше да си сляп, за да не видиш, че той обожава ониксовата гвардия и че пое водачеството й не само за да я защити и да се увери, че тя ще продължи да съществува след изчезването на Лорн. Да, Алан не беше лекомисленият, безгрижен принц, когато мнозина имаха интерес да смятат за такъв. А обичаше почестите и за него Ониксовата гвардия беше идеалното средство да спечели признанието, влиянието и независимостта, за които мечтаеше. Варт презираше политиката и нейните сметки, лицемерието й. Нищо не обичаше повече от самотата на своята ковачница и предпочете да смени темата. Тези преговори не можеха да завършат успешно. Пък ако ставаше въпрос да се помирят Арканте и Върховното кралство. Но вие знаете също като мен, че тук става дума за кралицата и Исандра и че омразата помежду им е стара и дълбока. Обеден съм, че майка ми иска мир. Да, несъмнено, съгласи се Варт, без да вярва на думите си. Но миналото е причина господарката на Арканте да не може да даде на майка ви това, което тя иска от нея. Но чак пък да се стигне до война. Вард се смръщи. Водени са битки за много по-дребни мотиви от ревността на една жена и злобата на друга, каза той. Ще трябва мирът да се установи независимо от тях. А за да стане това, ще трябва да се пролее кръв. Двамата мъже за миг останаха смълчани, загледани в огъня, после Алан стана и каза «Чакат ме!» «Ако зависеше от мен», каза Варт иронично, «щяхме да забравим съветниците и посланиците» при цялото ми уважение към вас, принце, щяхме да затворим тези две жени в една стая и да ги изчакаме да уредят различията си. Дори да се разкъсат. В края на крайщата по-добре оскубани коси, отколкото война, не е ли така? Тъй като епископът на стал го беше поканил на вечеря, Алан се появи на вратата на неговите покои в уречения час. Поканиха го да почака в един приятно мебелиран, осветен салон, където вечерята вече беше сервирана на една кръгла маса. Бяха сложени два прибора, така че Алан си сипа чаше вино и прав. Започна да чопли в чиниите, без да се притеснява. Не чака дълго. Епископът влезе след малко. На около 30 години той носеше расото и черната шапчица, които показваха титлата му, но беше махнал късата бяла пелерина и кръста, който носеше на гърдите си изобразяващ изправения дракон крал с разперени хоризонтално криле. Моля ви, принце, чувствайте се като у дома си. Алан се усмихна и остави патешкото будче, от което беше отхапал. Извинете, каза той и си изтри пръстите от покривката. Но епископът също се усмихваше. Двамата братя се прегърнаха топло, свободни от порядките и протокола, които ги задължаваха, на обществено място. Да бъдат само принц и епископ. Жал беше с три години по-голям от Алан. И двамата бяха синове на кралица Селиан и си приличаха, но не приличаха на принц Ирдел, наследника на трона, син на върховния крал от първата му съпруга. Една и съща чаровна усмивка, едни и същи руси коси, един и същ ясен глас. Но жал беше по-здържан от брат си, по уравновесен Умееше да окротява поривите си и да прикрива чувствата си. Много рано беше проявил искрена вяра и подчертано привличане към религията, беше посветен в свещеничество на възрастта, на която други биваха посветени в рицарство. И дори като се има предвид знатното му потекло, много бързо беше изкачил стъпалата на иерархията в църквата на Дракона Крал. Интелигентен, амбициозен и поддържан от могъщи съюзници, той сякаш беше призван да стане най-младия кардинал на своето време и един ден да бъде част от Светия Синод. Не ме разбира и погрешно, но макар че се радвам, се очудвам, че можеш да имаш охота за ядене. Каза жал и наля вино в две чаши. Подаде едната на брат си и добави съчувствено. Зная какво представляваше за теб и за твоята ониксова гвардия успехът на тези преговори. За татко също. Чукнаха се. Да, и за татко също. Но мислят, че остава една надежда да се стигне до съгласие, каза Алан. Мислиш за утре сутринта? Алан, съжалявам, но ще се изненадам. Ако? Не. Мисля за тази нощ. Жал поглед брат си неразбиращо. Какво? Алан се приближи и след като се увери, че никой ухо, долепено до вратата, не би могло да ги чуе, попита. Ако успея да убедя Вол и Естеварис да седнат на една маса тази нощ, ще приемеш ли да участваш в това? Без съветници, без секретари и без протокол. Вие тримата и само вие тримата. В пълна тайна. И тъй като жал внимаваше да не каже нещо, преди да е помислил, Алан убедително добави. Не се надявам на мирен договор. Но поне някакво съгласие, план, обещание. Нещо, което да дава основание за надежда. Нещо, което да отдалечава войната. Вол е добронамерен. Що се отнася до Естеверис, той не може да иска Върховното кралство да обсажда един от най-могъщите си градове. По дяволите, жал, може би остава още една възможност. Не искаш ли да опиташ? Алан млъкна и докато бурята вън бушуваше, Чакаше с нетърпение какво ще отговори брат му, като дебнеше и най-малката реакция по невъзмутимото му лице. Да, каза накрая епископът на Стал. Да, разбира се, можеш да разчиташ на мен. Като излезе от покоите на жал, Алан намери Варт, който го чакаше в коридора. Какво става? Попита Варт тревожно. Принцът се поколеба за миг, после каза: Отивам при Естеверис и тръгна уверено. Елате с мен, след което тихо обясни на Варт намерението си да събере на саме великия градоначалник на Арканте и първия министър на кралицата. И единствено в присъствието на епископа настал. Попита Варт. Да, вие ми дадохте тази идея, като предложихте да затворим майка ми и Сандра заедно. Не исках да ви. Зная, всичко е наред. Без вас. Но какво ни кара да мислим, че Вол и Естеверис ще постигнат каквото и да било? Нищо. Но ако тези двамата искат да се разберат, ще успеят. Това са вашите собствени думи. Минаха по край няколко постови на Ониксовата гвардия в пустите коридори. Приближаваха до крилото, където бяха настанени арканците и откъдето те нямаха право да излизат нощем. Същото се отнасяше впрочем и до представителите на Върховното кралство, като Алан беше наложил вечерен час и на двете делегации. Алан спря пред една стълба. «Подрадете една зала за срещата», каза той на Варт. Дискретна за предпочитане. И спокойна, отдалечена. След това елате при мен в крилото на арканците и си пожелайте да не сте го направили за този, що духа. Ще видим. Друго. Алан се замисли. Не, това е всичко. Струва ми се. Тогава отивам успех, принце. Изведнъж смутен, Алан кимна. Благодаря, отвърна той, когато Вард вече не можеше да го чуе. Пое си дълбоко дъх и тръгна по стълбите. Освен упражняването на властта в живота си, Естеварис имаше още две големи удоволствия. Дългите ароматни вани и пастичките смет и портокалов цвят, които беше харесал по време на пътуванията си, когато още беше член на църквата на Белия дракон. Що се отнася до ваните, той се бе погрижил да пристигне с личната си вана и не беше съжалил. Замъкът Лариан, точно според сведенията му, нямаше нито баня, нито топли помещения. А колкото до пастичките, по които беше луд, беше донесъл достатъчно в багажа си. Достатъчно, но само толкова. И така, тази вечер пастичките, от които Естеварис похапваше, бяха последните разсеяно ги поднасяше към устата си с дебелите си пръсти, претрупани с пръстени, докато си почиваше във водата, от която се издигаше пара, прозрачната му памучна риза беше полепнала по зачервеното му дебело тяло. Бурята изглеждаше някъде далеч. За да бъде мигът съвършен, липсваше само една млада слугиня, която да намаже плешивата му глава с помадата, която той смяташе така, намаляваше главоболието му. Но човек не можеше да иска прекалено много, нали? С затворени очи, с дух, натежал от умората и парите от ваната, министърът бавно забравяше всичките си проблеми, когато на вратата се почука. Естеверис не отговори. Отново се почука и този път влезе довереният слуга на министъра. Казваше се Дранис и беше драк, същество от рода на влечугите, чиято раса, създадена според легендата от драконите на сянката и забравата, се беше появила в Имелор по време на войните на мрака. Люспите му бяха черни и блестящи като отблясъци на обсидиан, а наситено червените му очи сякаш светеха в полумрака. Какво има? Попита Естеверис, без да помръдне и без да отвори очи. Принц Алдеран, той чака, сега. Тъй като това беше не толкова въпрос, колкото израз на очудването му. Дранис не отговори. Само продължи да чака мълчаливо и почтително. Естеверис въздъхна. Добре, каза той. Помогни ми. Трудно измъкна тялото си от ваната, изтри си и бързо се облече, като метна един халат от коприна и брокат и завърши приготвянето си, преди да влезе в салона, където Алан нервно крачеше. Моля да ме извините, че ви приемам облечен в... Няма значение. Сухият тон на принца изненада Естеварис. Нещо не е наред ли? Попита той. Алан го погледна право в очите. Естеварис, желаете ли наистина да постигнете съгласие за мир с Арканте? Ама разбира се, възпротиви се бившият прелат, без да е възможно да се определи искреността му. Все още ли го искате? Естествено. А бихте ли казали, че двама мъже могат да успеят да се разберат там, където две страни се карат? Да, обаче, тогава ето какво ви предлагам, каза Алан, като отново го прекъсна. Естеверис не изглеждаше обиден. Той мълчаливо и внимателно изслуша принца, като от време на време кимаше утвърдително, за да подчертая интереса си, но без да изразява никаква емоция. И когато Алан завърши, каза: На драго сърце приемам, защото няма да бъде записано в хрониките че Върховното кралство не е опитало всичко, за да избегне войната. Достатъчно е да ми кажете къде и кога и ще се срещна с Вол без моите съветници. Ако, разбира се, успеете да го убедите. Ще говоря с него незабавно. Това ми дава време да се приготвя. Може ли все пак да ви дам един съвет? Алан вече беше тръгнал. Спря и рече. Разбира се, ще имате по-големи шансове да убедите Великия градоначалник. Ако епископът настал, не присъства на нашата среща на Саме за последна възможност. Наистина ли? Предложете на Вол да се срещне само с мен и той ще приеме. В присъствието на епископа не е толкова сигурно. Но защо? Доверете ми се, принце, каза Естеверис с любезната половинчата усмивка на човек, който прави услуга. Алан ни излезе смутен от срещата си с Естеверис. Той го познаваше добре особено откакто бившият прелат беше станал съветник на майка му. Знаеше, че е изключителен психолог и че рядко играеше, ако нямаше три хода преднина пред противника си. Защо беше казал, че Вол ще предпочете да разговаря в отсъствието на жал? Дали беше вярно? Може би това беше само претекст, който Естеверис използваше, за да отстрани епископа на стал. Но тогава защо? Ако се предположеше, че Естеварис иска мир, трябваше ли от това да се направи заключението, че преговорите щяха да имат по-добри шансове да приключат добре без участието на жал? И ако беше така, това ли се случваше от самото начало? Дали Естеварис се опитваше да му каже нещо? Дали, без да го показва, се съмняваше в искреността на епископа? Алан трябваше да признае, че ако беше така, тази маневра беше напълно в стила на министъра но нямаше време. Не можеше да си позволи да се колебае и беше решил да се довери на Естеварис. Жал щеше да разбере. Ако за момента неговото отстраняване щеше да улесни нещата с вол, толкова по-добре. В най-лошия случай с нищо не можеше да навреди. В края на крайщата, независимо от расото си на епископ и изявленията на църквата на пожертвания дракон крал в полза на мира, Жал си оставаше принц на Върховното кралство. Арканците основателно можеха да го подозират, че взема страна. Освен това, Вол и Естеверис не се нуждаеха от никого. Потънал в мислите си, Алан за малко не се блъсна във Варт, който идваше при него. По инстинкт ръката му посегна към меча, но се очуди. Не беше ли казал на Варт да го чака при вратата на Арканците, след като приключи с приготвянето на залата за тайните преговори? Ама какво се те? Имаме проблем каза старият ковач разтревожено. После? Трябва да. Не, принце. Това не може да чака. Тогава Алан забеляза, че от варт течеше вода. С него имаше двама черни гвардейци, от които също се стичаше вода. Навън бурята не преставаше. Светкавица разкъса мрака, докато Алан прекосяваше под плющящия дъжд един закътан двор зад кухните. Грамотевицата изтрещя оглушително и за миг заглуши бученето на вятъра. С фенер в ръка Варт вървеше отпред и осветяваше пътя. След него вървяха двамата гвардейци, с които беше дошъл при принца. Трети чакаше в дъното на двора, под един навес, който скриваше стара, забравена купчина дърва. Купчината от части се беше съборила и падналите цепеници бяха открили един труп. Веднага щом се озова на сухо, Алан свали качулката си и вдигна очи. Водата се стичаше през една дупка в покрива и мокреше дървата. Няколко цепеници се бяха плъзнали надолу, бяха повлекли други след себе си и шумът от падането им беше привлякал вниманието на един черен гвардеец, който минавал наблизо. След като беше открил трупа, който дървата само от части скриваха, човекът веднага, но дискретно беше вдигнал тревога. Кой знае, попита Алан. Ние петимата, отговори Варт. Никой друг. Принцът клекна, за да разгледа трупа на млад мъж. Беше убит със силен удар по главата. Тялото беше студено, но в добро състояние и мъртвешкото вкоченяване едва започваше. Мъртъв е от около 3 часа, каза Ройс. Той беше намерил трупа по време на обиколката си. Освен това, толкова често се беше сблъсквал с смъртта като наемник, че не можеше да греши. Алан кимна и се изправи. Следователно е бил убит на свечеряване. Знаем ли кой е? Не, отвърна Варт. Но ще го разберем веднага, ако се окаже, че липсва член от едната или другата делегация. Слуга от замъка, мисля. Какво ще правим? Нищо. Скрийте тялото и нищо не казвайте. Гвардейците се спогледаха очудено. Моля, каза Варт. Чухте ме. Ако се разбере, че е било открито тяло, целият замък ще бъде обзет от вълнение за по-малко от час. Да започнем разследване означава да поемем риска новината да се разнесе. И дума да не става. Варт се поколеба. Не смееше да оспорва заповед пред свидетели, но не можеше да мълчи. Приближи до Алан и почти до ухото му каза: Може би този човек е бил убит, защото нещо е знал или защото неочаквано е видял или чул нещо. В замъка има убиец. Убиец, чиято главна цел несъмнено не е бил този нещастник. Трябва да го намерим, преди да, или може би този мъж е бил убит следствие на обикновена разпра. За жена, за дълг от комар, или за някакво различие, което обаче няма нищо общо с това, което се разиграва тук от две седмици. Нищо не знаем, принце, Именно, нищо не знаем и не искам да проваля последния шанс, който имаме да бъде постигнато съгласие. Не казвам, че това убийство ще остане ненаказано. Не казвам, че няма да потърсим кой го е извършил. Но не тази нощ. Не и сега. И със сигурност не и за нещо, което може би е някаква лична драма. Варт се сдържа. Ами ако в замъка се е промъкнал убиец, Наш дълг е да пазим делегациите. Точно това ще направим, Варт. Ще пазим делегациите и ще гарантираме спокойното протичане на преговорите. Алан се обърна и като сложи край на този уединен разговор, заяви Стон, нетърпящ възражение. Ройс, займете се с тялото. Намерете подходящо място, където да е далеч от погледите. Слушам. Тогава Алан се обърна към другите двама гвардейци. Беор и Енград. Вземете 10 души с вас и организирайте оглед на стените. Търсете всякакво указание, позволяващо да се допусне, че някой се е вмъкнал в замъка. Енград. Вие поемате северната част на замъка от малкия таен вход до старата врата. Беор, вие поемате южната част и като се обърна към Варт, добави. Искам да отвоите патрулите и постовите. Но дискретно. Искам и най-малкият коридор, най-малката врата, най-малката стълба да бъдат наблюдавани. И ако някой не спазва вечерния час, веднага да бъде задържан и затворен. Аланд беше принц и командваше Ониксовите гвардейци. Подчиниха му се. Скривалището беше добро, на дъното на фурната на старата хлебопекарна. Там можеше да почака, притискайки към себе си черното острие, с което щеше да нанесе удара. Идиотът, който го беше изненадал, докато се промъкваше в замъка. За малко щеше да развали всичко. За жалост, смъртта му се оказа необходима. Така беше пожелал драконът на съдбата. Колкото до дракона крал, той щеше да му прости. Сам в стаята си, Вол се взираше в огъня с мрачен поглед и разсеяно дърпаше от дълга лула от слонова кост и сребро, когато Лукас дойде да му съобщи за посещението на принц Алдеран. Заинтригуван, Великият градоначалник го прие веднага и след като го изслуша, каза: Ще се срещна с министъра, само ние двамата. Обаче, с ваше позволение, поставям едно условие. Какво? попита Алан. Рицарят Лукас да ме придружи и да пази вратата. Съгласен съм, но искам от вас пълна тайна. Никой от вашите съветници не бива да узнае. Несъмнено от това зависи успехът на тази среща. Разбирам, не се тревожете. Оставям ви. До полунощ ще бъда готов. Лукас, който беше присъствал на разговора мълчаливо, изпрати принца и се върна при вол. Той се беше настанил в креслото си до камината и, приведен напред, чистеше лулата си с един малък инструмент, който винаги носеше на колана си. Ето ти едно по-скоро неочаквано развитие, а. Питам се какъв е мотивът за тази крайна среща. Ами ако е искреното желание да се избегне война, която неизбежно ще разкъса Върховното кралство. Лукас се поколеба, не можеше да разбере дали Вол иронизира или не. Наистина ли го вярвате? След две седмици, прекарани в напразни преговори, по мое мнение представителите на Върховното кралство искат да изиграят хубавата роля. Тази тайна среща няма да остане дълго такава и те ще могат да претендират, че са опитали всичко, за да спасят мира. Инициативата за тази среща е на принц Алдеран. Или поне той така твърди. Но той не е ли от Върховното кралство? Вол се изправи и леко потупа лулата в шепата си. Впрочем, целият замък е пълен с тях. Хора от Върховното кралство. Чак до епископа настал, чиято справедливост не може да бъде поставена под съмнение, нали? Забеляза усмивката на великия градоначалник. Ще ми кажете, че и аз съм един от тях, нали? Лукас беше син на граф да Аргор, един от най-могъщите владетели във Върховното кралство и от най-верните поддръжници на Върховния крал. Но се беше отделил от баща си, като се отказа от наследството си и беше избрал живота на странства-штрицър, който го беше отвел в Арканте. Никой не поставя под съмнение вашата лоялност, Лукас. Но това, което се канех да ви кажа, е, че ние всички сме от Върховното кралство. Арканци или не, всички ние сме поданици на Върховния крал, а като че ли го забравяме. Лука си изпадна в дълбоко мълчание, което Вол добре разбираше. Като много арканци по рождение или по желание, младият рицар се чувстваше преди всичко аркантец. Да каже, че от арканте означаваше да е част от един великолепен, богат, космополитен град който обичаше изкуствата и науката и чиято известност се простираше и цял и мелор. Дори Ориал, славната столица на Върховното кралство, бледнееше в сравнение с красивия Арканте, което можеше единствено да не се харесва на кралица Селиан и да се прибави към злобата и зависта, които и Сандра, господарката на Арканте, я караше да изпитва. Не зная дали мисията на Естеварис беше наистина да постигне съгласие с нас, идвайки тук, каза Вол. Може би всичко това е просто комедия от страна на кралицата, която му е наредила да я изиграе. И може би тази нощ просто ще изиграем епилога й. Но съм убеден в искреността на принц Алдеран. Дори само от уважение към него и към върховния крал бях длъжен да приема предложението му. Лукас направи гримаса. Не се съмнявам, че Алан иска да избегне преговорите да завършат с провал. Но защо дали защото желая мира поради добрата си душа? Дали защото знае, че Върховното кралство ще спечели много, ако Арканте остане в лоното му? А дали не е за това, че неговата репутация и репутацията на Ониксовата гвардия са заложени тук? Той знае много добре, че провалът на първо място ще бъде негов. Както и на Върховния крал, който е единствената му опора. Вол отново се усмихна, но този път примирено. Политиката е по-добре да не се тревожиш много за причините, които мотивират хората. Единствено резултатът е важен, нали? Какво значение има дали някой е воден от интерес, а друг от амбиция, ако успеят да се разберат? Вместо да проучваме сърцата на хората, по-добре е да преценим какво ще се получи от действията им и да не създаваме трудности. Съмнявам се, че в политиката каквото и да било е направено за общото добро и от добра душа. Жал не създаде никакви трудности, когато Алън го информира, че в крайна сметка тайната среща щеше да се състои без него. Не попита нито защо, нито кой беше пожелал да го отстрани. Може би за да не притесни брат си. Или защото отлично знаеше за какво ставаше дума. Благодаря, Жал. Надявам се, че разбираш. Не се тревожи ни най-малко. Разбирам. Но ти гарантирам, че ако излезе нещо добро тази нощ, непременно ще дам да се разбере, че? Обеден съм, Алан. Сега върви. Сигурно трябва да свършиш още много неща. Аз ще се моля за твоя успех. Двамата братя се прегърнаха, преди жал да го изпрати с усмивка, която изчезна веднага след като вратата се затвори. Малко преди полунощ Алан намери Варт в залата, където щяха да дойдат Вол и естеварис. Беше малка и потънала в полумрак, в огнището гореше огън. В центъра бяха поставени кръгла маса и две удобни кресла. През една амбразура с спусната над нея завеса се виждаше нощта навън и бурята, която най-сетне отминаваше. «Всичко ли е готово?» – попита Алан. «Да!» – отговори Варт. Рой се постара да сложи тялото на сигурно място. Беше изминал един час от откриването на трупа и до момента, като че ли нищо не беше проличало. Алан се молеше това да продължи поне до зазоряване. Можеше ли да се надява, че ще мине повече време, преди някой да забележи отсъствието на мъртвия и да се разтревожи? Вероятно не. Мъртвият сигурно принадлежеше към персонала на замъка, което означаваше, че сутринта нямаше да се яви на работа. А Беор и Енград току-що ми докладваха, добави Варт. Нищо не са намерили, но като си има предвид, че е тъмно и при тази буря. Алан знаеше какво има предвид Варт. Това, че не бяха открили никакъв белег за нелегално проникване в замъка, нищо не значеше. Някой убиец спокойно можеше да се вмъкне напълно дискретно и търпеливо да изчака подходящото време някъде. «Зная», каза Алан, беше разтревожен. Замъкът Лариан не беше огромен, но не липсваха скришни места, а не можеха да го претърсят из основи, без да събудят подозрение. Така че Алан беше решил да осигури възможно най-пряк и дискретен надзор. Беше удвоил броя на часовите и увеличил частотата на патрулите. Ониксовата гвардия беше в състояние на бойна тревога, макар външно нищо да не личеше. Но дали това беше достатъчно? Опит за убийство, Насочен към едната или другата от делегациите, щеше да бъде истинска катастрофа. Независимо дали щеше да е успешен или не, той щеше да ускори войната. И черните гвардейци нямаше да може да се оправдаят, особено когато станеше ясно, че Алан не беше взел всички необходими мерки, въпреки това, което знаеше. Часовникът отмери полунощ. Една врата се отвори и влезе Естеверис ескортиран от ониксовите гвардейци, но придружен, както се бяха разбрали, само от един телохранител. Алан и Варт не бяха изненадани, когато го познаха. Висок, мургав, урлов нос и коси, вързани на опашка, Сор Далк беше прокълнатата душа и изпълнителят на мръсните поръчки на министъра. Нямаше никакво съмнение, че Стеверис щеше да избере него. Алан не го харесваше, но поне Далко умееше да мълчи, с него тайната на тази среднощна среща не беше застрашена. С мече на кръста Далко стана до вратата, а Естеверис влезе и започна да разглежда залата. Алан тръгна към него. Още веднъж ви благодаря, че приехте тази среща, каза той. Сигурен ли сте, че никой не ви видя да напускате помещенията на вашата делегация? Сигурен съм, принце. Далк се погрижи. Алан се обърна към Далк, който, с палци в халката на колана, бавно кимна в знак на потвърждение. Впрочем, продължи с Теверис любезно, толкова ли щеше да е страшно, ако ни бяха забелязали. За момента ми се ще да запазим тази среща в тайна. Така е по-сигурно. Министърът се поусмихна хитро. Като ви слушам, бих могъл да си помисля, че имам достатъчно добри причини да не се доверявам на членовете на моята делегация. Алан предпочете да не отговаря. Искате ли да седнете? Попита той. С удоволствие. Естеверис за миг погледна масата и креслата, после избра огънят да му е от лявата страна. Седна, дръпна широките ръкави на халата си, постави ръце на облегалките и си спънат гръб и поглед право пред себе си закача. Минаха няколко дълги минути, отмерени от часовника. Никой не говореше, в тишината се чуваше само пръщенето на огъня и виенето на вятъра отвън. Дъждът беше все така проливен, но грамотевиците се отдалечаваха. Алан и Варт се спогледаха тревожно. Вол закъсняваше и те се питаха защо, докато Естеварис оставаше невъзмутим, безразличен, сякаш духът му се беше отделил от тялото му. Аз, мислят, че великият градоначалник няма да закъсне, почувства се длъжен да каже Алан след известно време. Разбира се, отвърна министърът. Но минутите минаваха, а вол не идваше. След четвърт час, понеже вече не издържаше, Алан се обърна към варт, за да му каже да отиде да види какво става. Когато най-сетне вратата се отвори, появи се вол, придружен също като естеварис от четирима ониксови гвардейци и един тълохранител очевидно рицарят Лукас. Моля ви да извините нашето закъснение, каза Вол, като влезе забързано. Но трябваше да заобиколим, за да избегнем риска да ни забележат. Моля ви, каза Алан. Напълно сте извинен, каза Естеверис и учтиво се изправи. После посочи с ръка креслото срещу своето. Великият градоначалник разгледа креслото и мястото му спрямо подредбата на стаята. Не намери какво да възрази, но тъй като не искаше да позволи на Естеверис да вземе и най-малка преднина, изчаквайки Алан да го покани да седне, подхвърли. Стори ми се, че забелязах, че охраната в коридорите е по-многобройна от обикновено. Заблудил ли съм се в погледа на Естеверис пламна недоверие? Нещо не е наред ли? Попита министърът. Хванат на тясно, Алан прикри смущението си и се помъчи да измисли някаква лъжа, но не успя. Полунощ е, намеси се Варт. Време за смяна на охраната. Застъпващите се разминават с отстъпващите. Разбира се, каза Вол. Обяснението като чили убеди и естеверис. Господин велики градоначалнико, бихте ли заели мястото си? Предложи Алан. Този път Вол седна. И зачака. По знак, даден от Алан, малката стая се опразни мълчаливо. И когато останаха само тримата, той каза полугласно. Господа, не е нужно да ви казвам от какво значение са следващите часове. Не съм наивен. Не очаквам от вас да намерите основания за мирно споразумение. Впрочем, дори не искам да преговаряте, искам от вас да си поговорите. Поговорете си, господа. Поговорете си като добронамерени мъже, каквито сте. Обеден съм, че заедно ще успеете да поставите основите на разбирателство. Не позволявайте преговорите да завършат неуспешно, защото знаете какво ще означава този провал. И ако ви е невъзможно да гарантирате мира между Върховното кралство и Арканте, тогава дайте най-доброто от себе си, за да отдалечите неизбежността на войната. Защото ето това очаквам от вас, господа. Не мир, а надежда за мир. Тази нощ дайте на всички ни причини да се надяваме. При тези думи Алан се оттегли. Щом вратата бе затворена, започна чакането. Мина един час, после още един. Дъждът престана и дълбока тишина обгърна замъка. Много бързо Алан изгуби търпение и започна нервно да се разхожда пред погледа на Варт, който търпеливо седеше. Залозите бяха такива, че Алан не разбираше как бившият кралски ковач можеше да е толкова спокоен. В този момент Върховното кралство и град Арканте бяха във война или почти. Преговорите не бяха довели до нищо и ако нещо добро можеше най-накрая да се случи, то това се решаваше сега, зад тази врата, към която принцът, против волята си, непрестанно поглеждаше. Алан искаше да бъде постигнато някакво съгласие, колкото и скромно да беше. Искаше го за доброто на Върховното кралство и на Арканте, но и за Върховния крал. За Ониксовата гвардия и дори, макар да не искаше да си го признае, за себе си. Защото ако трябваше да се налага и да доказва колко струва, ако му се наложеше да се покаже достоен за амбициите, които вече предявяваше, трябваше да докаже и пред себе си, че има способности да бъде велик принц, дори велик крал. Всичко беше на негова страна, казваше си той. Освен потеклото си, той беше красив и харизматичен. Строг. Млад, слънчев. Образованието, което му беше наложено, беше направило от него стратег, боец и учен. Имаше външен вид и обноски, на които рядко някой устояваше. Що се отнася до мъжете, повечето от тях искаха единствено да го следват и да му служат, така че всичко беше на негова страна. Но Алан единствен познаваше слабостите, пукнатините и тайните, които не му позволяваха наистина да бъде такъв, какъвто е. За известно време беше намерил спасение в бягството. В края на краищата беше едва трети в списъка на наследниците и макар жал да се беше отказал от правата си над короната, като се присъедини към църквата, Ирдел оставаше предполагаемият наследник на Върховното кралство, нали така? Алан можеше единствено да бъде принц на Лангър. Можеше да се остави на безгрижието и на нетрайните радости които животът му предлагаше, докато се изгуби напълно в пиянството, удоволствията и кеша. Кешът, като си помисли за него, Алан усети как по тялото му преминаха тръпки. Някога тази дрога му беше дала това, което търсеше, забрава, престорена увереност и иллюзия за щастие. Както толкова много преди него, и той си мислеше, че може да я овладее. А после беше станало твърде късно, когато разбра, че се е превърнал в нейно роб. Колко пъти се беше опитвал да се освободи от нея. Не знаеше, понякога му се струваше, че е успял, но отново се връщаше в удоволствията на нежното кихлибарено царство на Кеша. Втора тръпка разтърси Алан. Изведнъж му стана топло и почувства, че започва да се изпотява. Ръцете му трепереха. Остата му беше пресъхнала и лепкава. Помъчи се да скрие на си, но Варт вече го наблюдаваше смръщено. Застанали до вратата, Далки и Лукас като чили нищо не бяха забелязали. За сега, помисли си Алан, ще изляза за малко на въздух, каза той не е толкова уверено, колкото му се искаше. Елате да ме повикате, ако е необходимо. Вард кимна, а той тръгна по витата стълба, която го изведе на върха на малката кула, в която се намираха. Придаде си бодър вид пред часовите, които срещна, но много добре познаваше симптомите, които чувстваше. Трябваше да се съвземе възможно най-бързо и имаше нужда от чист въздух, като се надяваше това да е достатъчно. Властта, която Кешет имаше над Алан, беше една от най-добре пазените тайни във Върховното кралство. Никой не знаеше, че той за малко не беше умрял от него, че се беше превърнал в дрипа когато го бяха изкарали от пошалнята, в която пилееше последните си сили да смучи една огаснала лула с тяло, покрито с рани и мръсотие, дрехи, втвърдени от мазнина, пот и урина. Беше изчезнал от няколко седмици и несъмнено щеше да живее още няколко дни. Лорн го беше открил, спасил, после го беше поварил на белите свещеници, за да го лекуват в най-отдалечение от техните манастири. Там Алан беше прекарал една година. Живееше като аскет и пречистваше тялото си от отровата на Кеша. Но дали наистина човек можеше да се освободи от Кеша? Съзнаващ, че никой не успяваше до край, Алан все пак искаше да вярва, че го беше постигнал. Независимо от собствения си опит, въпреки очевидното. И въпреки кризите на липсата, за щастие, редки, които все още го изненадваха, както сега, не предупреждаваха, а се проявяваха по-лесно в моменти на криза, съмнение или самота. И тогава Алан знаеше, че можеше да направи само едно – да чака и да търпи, като се моли нищо и никой да не го подложи на изкушение. Защото също така знаеше, че сигурно нямаше да може да устои. Поне нямаше да рискува тук, в този замък, изгубен на границата между Върховното кралство и Вестфалт, да намери една унция кеш. Може би някой от членовете на едната или другата делегация беше донесъл кеш в багажа си, но изобщо не беше сигурно и Алан предпочете да прогони идеята от ума си. Облегнат на парапета, той се насили да започне да диша бавно и дълбоко, влажен, прохладен полах галеше лицето му. Затворил очи, той изгуби представа за времето и постепенно се успокои благодарение на умствените упражнения, на които го бяха научили белите свещеници болката в мускулите му се стопи, дупката във вътрешностите му изчезна. Желанието, което пробуждаше всичките му сетива за удоволствения спомен за Кеша, остана далеч. Принце, Алан отвори очи. Все така беше тъмно, но сега небето беше чисто и чак до хоризонта нямаше никакво облаче. Голямата мъглевина изглеждаше толкова близо, че му се струваше възможно да докосне нейните спирали и съзвездия, като вдигне ръка принце, повтори Кай. Алан се обърна към младия ониксов гвардеец, който, застанал страни, го гледаше любопитно и тревожно. Да, каза той. Господин Варт ме праща. Вол и Естеверис се връщат в покоите си. Алан намери Варт в залата, която преговарящите току-що бяха напуснали, а черните гвардейци вече разчистваха. Свещите бяха почти изгорели. Огънят в огнището замираше. Ей, достигнаха до съгласие, каза Варт. Какво? Не зная, но изглеждаха доволни. Или по-скоро не недоволни. Трябва да разбера. Алан вече се обръщаше да тръгне, но старият ковач внимателно го хвана за лакътя и тихо попита. Добре ли сте? Да. Наистина ли? Много сте блед и преди малко. Малко умора, това е. Не се тревожете. Варт реши да не настоява. Когато се върна в покоите си, Естевари си сипа чаша ликьор и с въздишка седна в най-удобното си кресло. Последната чиния с пастички беше до ръката му. Беше изтощен и копнеше единствено да си легне, но очакваше, че Алан ще дойде и не искаше да му се налага отново да се облича, а още по-малко да става пак. Не се наложи да чака дълго. Принц Фелдеран, извести Дранис. Въведете го раменете и тилът го боляха. Но Естеверис стана да посрещне Алан, който попита направо. Истина ли е? Постигнахте ли съгласие? Това може би е малко силно казано, отвърна министърът скромно. Да речем, да речем, че двамата с великия градоначалник достигнахме до възможен терен за разбирателство. Предпазливостта на Естеверис разтревожи Алан. Обяснете ми, настоя той. И без обичайните ви ораторски увъртания. С помирителна усмивка на уста, бившият прелад се поклони и обясни. Двата основни мотива за неразбирателство между върховното кралство и Арканте бяха данъкът, който върховният крал искаше да наложи за напред на града и клетвата за вярност, която кралицата изискваше от господарката на Арканте, която обаче приемаше да я положи единствено пред върховния крал. По първия пункт. Обясни Естеварис, се споразумяхме, че Върховното кралство няма да налага данък на Арканте, но като има предвид трудностите, през които минава Върховното кралство, то ще предложи плащането на една извънредна контрибуция. Контрибуция, чийто размер те първа ще бъде определен и която може да бъде подновявана от година на година, ако обстоятелствата го изискват. А по втория пункт, господарката на Арканте няма да положи клетва лично. Но ще изпрати видни представители, които по време на церемонията, по полагане на клетвата ще прочетат една официална декларация, уверяваща кралицата във верността и предаността на всичките и аркански поданици? И точно това казвам на всички. Следователно в това число и господарката на Арканте: Мислите ли, че и Сандра ще приеме? Попита Алан. Ще видим. А смятате ли, че кралицата ще се задоволи с толкова? И това ще видим. Позволявате ли? Добави министърът, като посочи креслото си. Моля ви! Естеварис седна и с въздишка на облегчение облегчи краката си от тежестта на дебелото си тяло. Благодаря, каза той. А относно данъка, който се превръща в неопределена контрибуция, попита Алан. По тази точка съм доста оптимистичен. Хазната на Върховното кралство ще има полза от това, а в момента това е най-важното. Що се отнася до Арканте, градът не само си спасява реномето. За него това ще бъде възможност да прояви своите превъзходство и щедрост. Принцът замълча. Добре познаваше майка си и нейната горделивост. Обикновено тя предпочиташе да взема, вместо да получава. Дали наистина щеше да поиска помощ от Арканте? дали щеше да приеме да постави себе си и Върховното кралство в положението на получаващи, вместо в положението тези, които изискват и взимат. При други обстоятелства Алан вече щеше да се усъмни. Но тук ставаше въпрос за Арканте. И най-вече ставаше въпрос за Исандра Арканска. И когато човек познаваше злопаметствата и зависта, които разделяха двете жени, Алан помръкна и седна. Дали това ще е достатъчно? попита той. Естеверис беше искрен. За да спаси мира, не зная. Но да отблъснем войната. Да, така мисля. Утре сутринта ще положим всичко това на хартия в присъствието на официалните делегации. После всеки ще се върне от дома, за да предаде това предложение на правоимащия. Ще отнеме време, докато се разбере дали ще бъде прието или не. Време, за да се размисли и да се постигне съгласие. Време също така за тайни преговори, да се направят нови предложения и, може би, да се разберем. Министърът сдържа една прозявка и се извини с поглед. Кой знае, добави той. Може би тази вечер поехме по пътя, който ще ни отведе до мира. Само бъдещето ще ни каже какво е решил драконът на съдбата. Но само преди няколко часа Върховното кралство беше сигурно, че започва война срещу Арканте. А вижте, надеждата за мир, както казахте вие, можа да се възроди. Благодаря ви за това. Алан се усмихна. Вие заслужавате благодарности, Естеверис. И Вол, разбира се, той стана. Ще ви оставя да се възползвате от няколкото часа, които остават до сутринта, за да си починете. Естеверис стана смъка, пръстите му, покрити с пръстени, се бяха вкопчили в облегалките на креслото му. Благодаря. Малко сън ще ми се отрази наистина добре. И ако ми позволите една приятелска забележка, може би и вие също трябва да поспите. Не изглеждате много добре. Последните дни бяха изпълнени с изпитания. Лека нощ, Естеверис. Лека нощ, принце. Като излезе от апартаментите на Естеверис, Алан се поколеба. След няколко часа щеше да се съмне и той се чувстваше изтощен но трябваше да свърши още нещо. Започналите преди две седмици преговори никога не бяха достигали толкова близо до успеха и нищо не биваше да ги провали. Щеше да спи по-късно. Бурята и дъждът бяха измили небето. На сутринта ослепително слънце блестеше сред чиста, сияйна синева. Тук там из дворовете и по обходните пътища проблясваха локви. Бъчвите по толуците бяха пълни догоре от някои покриви още се процеждаше вода, а влажните камъни изглеждаха като полирани. В крайна сметка Алан не беше спал. Разтревожен, внимателен, нетърпелив, той беше обикалял охранителните постове, после лично беше ръководил претърсването на кулата, където за последен път делегациите щяха да се затворят. Днес обаче нямаше да става дума за преговори, а да се оповести и да се положи върху хартия това, за което Вол и Естеварис се бяха споразумели насаме. Несъмнено за всяка делегация това щеше да е изненада. Зъби щяха да скърцат. Първо зъбите на съветниците, враждебно настроени към най-малкия компромис. Зъбите на привържениците на войната. Както и зъбите на амбициозните и горделивите, които щяха да се засегнат, че нито са били попитани, нито уведомени, но сигурно щяха да са достатъчно умели за да си замълчат. Накрая щеше да има и неколцина, които щяха да се зарадват, като чуят, че бойните барабани се отдалечават, докато едва до вчера те разтърсваха стените и душите. С цел да пощадят чувствителните, Естеверис и Вол сигурно щяха да присъединят имената на всички съветници, които биха пожелали към успеха на преговорите и към подписването на споразумението. От своя страна Алан беше осведомил брат си веднага, за да знае какво да очаква и да е подготвен. Официално църквата на пожертвания дракон крал също щеше да е един от творците на мира в лицето на епископа Настал. Скоро щеше да удари осмият час и делегациите заедно. Всяка през своята врата, щяха да излязат, за да се запътят в правилен ред към кулата. На двора 24-ма ониксови гвардейци бяха строени под командването на Алан и Варт. Принцът се мъчеше да го скрие, но усещаше, че ги грози опасност. Независимо от това, което бе казал, беше убеден, че някой се беше вмъкнал в замъка. Не е непременно убиец. Може би някой агитатор, провокатор, страстен привърженик на едната или на другата страна. Но това нямаше значение. Нямаше нужда да има мъртвец. И най-малкият инцидент все още можеше да провали всичко макар Вол и Естеварис да бяха дали доказателство за един на добра воля, всеки водеше със себе си мъже, които, фанатици или просто ограничени, бяха способни да побеснеят и обвиняват. Недоверието между делегациите беше такова, че нямаше да рискуват да направят каквото и да било в собствените си помещения, където ново лице нямаше никакъв шанс да мине незабелязано и най-малката наредност веднага щеше да бъде докладвана. Също така щяха да са в безопасност докато не напуснат кулата за преговори, където Ониксовата гвардия проверяваше всяко ъгълче и наблюдаваше всички изходи. Но на други места в замъка беше различно. Каквито и да бяха взетите мерки, нищо не можеше да ги предпази от отчаяния жест на някого, решен да се пожертва. Също като Варт, Алан отлично го знаеше. Ако убиец се готвеше да нанесе удар и не му пукаше дали ще бъде заловен ранен или убит, никоя мярка за сигурност нямаше да е достатъчно строга, за да го спре. Можеха единствено да си отварят очите, да чакат и да се надяват да реагират достатъчно бързо, за да избегнат най-лошото, ако се наложеше. Гърлото на Алан беше пресъхнало, той мислеше за дипломатите, които, според предвидения график, вече бяха напуснали сигурността на запазените за тях помещения. В този момент те вървяха по коридори, слизаха по стълби, минаваха пред вратите, които Алан беше настоял да бъдат охранявани или заключени. Искаше му се да придружи лично всяка делегация. Искаше му се да е едновременно навсякъде и всичко да види, всичко да огледа, над всичко да бди. Но стоеше на мястото си и прикриваше тревогата си в плен на протокола, така че никой да не заподозре каквото и да било необичайно. Добре ли беше подбрал мястото на часовите? Не беше ли забравил някой килер, някое потайно кътче, скрита врата по пътя на делегациите? И най-вече не беше ли допуснал трагична грешка, като реши да не вдига тревога, след като през нощта откриха трупа, Алан се окупити. Той командваше престижната Ониксова гвардия и занапред на него се падаше отговорността за такива решения. Каквото и да ставаше, щеше да му се наложи да ги поема да се утвърждава и да се изправя срещу критиките. Водени от главните си представители, делегациите влязоха заедно в двора, всяка една от противоположна врата. До тук всичко вървеше добре, но за Алан облегчението не трая дълго. Разбира се, дворът беше пазен добре. Навсякъде имаше черни гвардейци, други пазеха по балюстрадите, кулите и на обходните пътища. Но много прозорци и бойници гледаха към него, толкова многобройни, че се беше оказало невъзможно всички да бъдат затворени или наблюдавани. Външно невъзмутим, Алан ги наблюдаваше, докато делегациите вървяха напред. Някои от хората му правеха същото, като дебнеха най-малкото движение, сянка, слънчев лъч, отразен в острието на стрела. Делегациите стигнаха до отворените врати на кулата. В правилен ред те влязоха и се подредиха в линия за да изчакат епископа на стал. Алан сдържа дъха си, докато и последният представител не премина прага. Но нищо не се случи. Алан предпазливо размени поглед с Варт. Бяха ли се излъгали? Дали пък трупът, открит по време на бурята, нямаше нищо общо с протичащите преговори? Дали си бяха въобразили, че в замъка се крие убиец или най-малкото някой натрапник? Алан не смееше да повярва и въпреки това. Края на краищата, убиецът, ако наистина имаше такъв, можеше да се е отказал. Може би беше предпочел да избяга, след като набързо беше скрил трупа на жертвата си под купчината дърва. А може би предвиждаше да удари по-късно. По-добре беше да е предпазлив. Когато на свой ред епископът настал и неговите съветници също пристигнаха, Алън не видя мъжа, който изкочи от една група слуги. Обърна се едва когато човековете за Арканте, за Ирелис, за Арк и видя само блъсканица. Варт, нареди той. Затворете вратите на кулата, затворете всички вътре. Сигурен, че заповедта му е била изпълнена, той вече тичеше към хората, струпали се около брат му. Дръжте го, извика някой. Внимавайте, той има черен меч. Епископът е ранен, извика друг, докато Алан разблъскваше тълпата с лакти. Оплаши се, черно острие. Бяха ранили брат му с черно острие. Но кой можеше да е заповядал такова нещо? И защо? Един мъж с сгърчено, окървавено лице се бореше и ругаеше под тежеста на тези, които свещеници, стражи, секретари го държаха на земята. Отведете го, нареди Алан. Завържете и го пазете добре като изблъска грубо два гърба, той най-накрая успя да стигне до жал, който лежеше на една страна и се държеше за хълбука. Жал, наведе се и обърна брат си по гръб. Измежду свитите пръсти на жал течеше кръв. Беше много пребледнял и не изглеждаше в състояние да отговори, нито да чуе. Помогнете ми! Трябва да го пренесем вътре. С помощта на Ройс и Беор Алан повдигна брат си и го понесе, ескортиран от други ониксови гвардейци, които му проправяха път. И намерете този черен меч. Извика той през рамо точно преди да излезе от двора. Въпреки всичките му усилия, преговорите завършваха с неуспех и на обяд Върховното кралство официално щеше да е във война с Арканте. Но това не го интересуваше. Единственото, което имаше значение, беше да спаси брат си, ако все още беше възможно пролета на 1548 година. Събранието на Ирканс понякога наричаха пазителите ирканци. За някои те бяха чисти духове. Те съставляваха събранието на Ирканс и съблюдаваха за доброто изпълнение на желанията на дракона на съдбата. Хроники, книга на тайните, звездата на рицаря с меча продължава да блести и все със същия мрачен блясък, каза първият пазител. Но този, чието име беше Лорна Скариан, загина, продължи четвъртият. Следователно, той не беше рицарят с меча, каза третият пазител. Кой може да се съмнява в това сега? Той тържествуваше и въпросът му беше косвено отправен към седмия пазител, чийто противник беше от край време. За последен път седмият му се беше противопоставил, твърдейки, че Лорн и рицарят с мече чиято важност за съдбата на Върховното кралство беше показана от звездите, са един и същ човек. Дори беше убедил в това събранието за сметка на третия, който сега му го връщаше. Но седмият пазител беше прекомерно горделив, тъй че отговори. Река може да напусне леглото си, каза той. Може би плановете на сивия дракон са се променили и... Достатъчно, прекъсна го първият спокойно и властно. Седмият замълча и около голямата каменна маса настъпи тишина. Тя имаше формата на пръстен и на нея бяха издълбани старинни руни. В центъра й се рееше сфера, над която падаше колона от бледа светлина и която блестеше със седефено сияние. Иначе стаята, която видимо беше огромна, тънеше в дълбок мрак, в който ирканците едва се виждаха. Всеки беше седнал на мястото си, определено за него веднъж и завинаги носеха манти с широки качулки в цвят на пепел, тъй като сивото беше цветът на сивия дракон. Заблудихме се, каза третият пазител, който знаеше, че няма нужда да припомня по чия вина, така че се въздържа. Лошо изтълкувахме звездите и избъркахме, като решихме, че е необходимо да изведем назования Лорн Аскариан от крепостта на мрака. Съдбата на рицаре с беше негова, каза женският глас на шестия но ние пожелахме да я изпълни, заключи осмият, който обикновено слушаше мълчаливо. Нещо, което седмият не пропусна да отбележи. С думите си всеки ирканец го осъждаше и хвърляше вината върху него. Третият дори не трябваше да ги насърчава, а първият, чиято широка качулка не покриваше абсолютен мрак, а звездна необятност, ги оставяше да говорят. Повярвахме, че така зачитаме волята на съдбата, каза деветата пазителка. Това беше грешката ни. За седмия пазител на одобрението беше пълно. Тази грешка доведе ли до тежки последици? Попита четвъртият. Как би могло да е другояче? Иронично подхвърли третият. За това намеси се първият, още нищо не знаем. Да изчакаме и да наблюдаваме. А ако се окаже, че по наша вина изпълнението на съдбата е било възпрепятствано, настоя третият. Волята на сивия дракон накрая винаги се изпълняваше, дори и понякога да ставаше по обиколни и мъчителни пътища. Но най-прекият път винаги беше най-добър. В такъв случай, отвърна първият пазител, ще трябва да вземем всички необходими мерки. Над каменната маса отново се спусна мълчание и легна с цялата си тежест върху раменете на седмия. Следователно този, който се нарича Алдеран Диолангър, Ерицарят с меча, каза деветата пазителка след малко. От всички тя най-малко желаеше да напада седмия. Наистина всичко ни кара да повярваме, че е така, потвърди първият. И винаги е било. Добре, така да е. Но ако така нареченият Алдерандиолангър е рицарят с меча, а не черният принц, който се появява, който тогава е черният принц. Биха ли могли рицарят и черният принц да са един и същ човек? Запита се деветата. Никой не отговори. Краят на пролета на 1548 година. Валанс. За целите на своята политика и за да заздрави властта си, Херцогът пожела годежът на дъщеря му с Херцог Ериан да се състои не в неговата столица, а във Валанс, чието най-влиятелни семейства бяха враждебно настроени към него. На тази враждебност херцогът противопоставяше популярността, на която се радваше сред народа и сред гражданите, които, завладени от неговата щедрост и от новите свободи, които им беше дал, го обичаха и охотно го приветстваха. Така че му беше необходимо да запази подкрепата на обикновените хора, което никога не може да стане без няколко хубави прояви щедрост. Хроники, книга за илерийските държави следван от 20 на конници и три великолепни карети, граф Брендалдио Форланд пристигна в двореца на принцовете, ескортиран от 30 благородници и 50-мата които херцогът на Сарм и Валанс беше изпратил да го посрещнат. Орадейни залпове го бяха поздравили, когато премина през градските порти, след което кортежът беше тръгнал по улиците, украсени с цветя и знамена, по ритъма на барабаните и овациите на любопитната, весела тълпа. Времето беше прекрасно, а гледката превъзходна, но най-силно впечатление правеше графът, облечен в ризница, в черно и злато. Той беше най-големият син на Херцог Ериан да и на 34 години. Репутацията му на предан, честен и смел мъж предшестваше появата му. Всеки искаше да види Оногова който насред боя беше дал коня си на своя ранен стар коняр, или който с шепа хора беше защитавал един мост в продължение на три дни и четири нощи, докато населението на едно малко градче успее да стигне до сигурно убежище. Всъщност не беше ли това случаят, когато беше изгубил едното си око и спечелил прочутия си белек? Или пък беше в битката при Лоенбор? Освен ако не беше при штурма на стените на Артозия или по време на един от онези турнири, каквито вече не се правеха никъде друга да освен в херцогството Ансгорн. Тромпети засвириха, когато кортежът влезе в двора на двореца на принцовете. Херцогът, херцогинята и дворът на Сарм и Валанс чакаха под огромен балдахин, който ги предпазваше от безмилостното валансанско слънце. Под друг балдахин стояха градските нотабили. Под трети – религиозните велможи. А под четвърти – великолепно облечени, знатните дами и господа от местното благородничество. Всички стояха прави сред почтителна тишина, готови да посрещнат граф Форланд с почестите, полагащи се на държавен глава. Защото чрез посредничеството на своя най-голям син, след няколко дни херцогът на Ансгорн щеше да се сгоди за Алисия Диолоранс в катедралата на Валанс. Следователно, синът представляваше бащата. Знаеш ли, че си изнервяща, каза Елин, без да престава да наблюдава онова, което ставаше на двора. От първия етаж на двореца на принцовете тя гледаше през полуспуснатите штори на един прозорец, които хвърляха върху чаровното и личице сянка и светлина. Ето ти и друго, отвърна Алисия. Зад гърба на приятелката си тя вървеше между манекените, върху които бяха сложени 20-те празнични рокли от сватбената и прикя. Всички бяха коя от коя по-красиви и пишни. Всичките струваха цяло състояние и представляваха стотици часове труд, но въпреки това тя ги гледаше с безразличие. Ти трябваше да си на моето място, настойчиво продължи Елин. Ти трябваше да дебнеш, а аз да се правя, че не ти завиждам за роклите. Между другото, само ще спомена, че бих убила за черната с сивия корсет и червените ширити. Алисия погледната въпросната рокля и погали плата с уморена ръка. Не се женя за граф Дюфорланд, каза тя. Ето, сестричке, кое е пълно със здрав смисъл, каза Данерио. Седнал в едно кресло със заучено безгрижие, братът близнак на Алисия отпиваше от чаша ликьор от кеш. Той имаше същите русо, червеникави коси и същите очи с цвят на тъменки хлибар като сестра си. Елегантен, изискан, той винаги беше предпочитал книгите. Много млад беше прият в Академията по магия в Арканте и от тогава учеше в Арканеума и се беше върнал едва преди няколко дни за годежа на Алисия. Това не пречи, каза Елин. Между Алисия и Денерио съществуваше пълно разбирателство, до такава степен, че понякога и се случваше, макар да не го признаваше, да ревнува. Кое не пречи? Попита Алисия, след като размени с брат си усмивка, която Ейлин не можеше да види. Не пречи! Ейлин подбираше думите си. Не пречи да бъдеш под ръка с него през следващите дни и може би ще пожелаеш да узнаеш какъв е. При положение, че това, на което прилича, е твърде добро, добави тя. Дори по-добро от спомените ми. Наистина ли? Каза Денерио и стана. Стигна до прозореца с няколко големи крачки на двора в Орланд беше слязал от коня. Държеше шлема си в ръка и вървеше уверено към херцога на Сарм, който също вървеше към него. Движеше се сдържано и със съвършена, спокойна увереност. Не му липсва външност, съгласи се Денерио. Де да беше само това, промърмори Елин. Какво казваш? Попита Алисия. Казвам, че сме прекалено далеч. Вие не сте длъжни да стоите тук, но на мен ми е забранено да го виждам, преди да му бъда представена официално, което няма да се случи преди. В други ден вечерта, на вечерята. Това е идиотско, натърти Денерио. Каквито често са старите традиции, тази е валансанска и нашият баща държи да я спазя. Най-вече не бива да засегнем нашите валансански приятели, нали? Иронично подхвърли Денерио, като се дръпна от прозореца. Сестра му вдигна рамене и направи гримаса, която означаваше «Аз какво мога да направя?» Валансанското благородничество продължаваше да не приема съюза на двете херцогства – херцогство Сарм и херцогство Валанс – под една единствена корона. Преди това влиятелните валансански семейства алчно си успорваха властта и се редуваха, като прибягваха до интриги, подкупи и дори убийства, за да постигнат целите си. Сега, обединени за Двиконт, Лези Диолатрант, те имаха един общ враг – Лоранс Диолоранс, херцог на Сарм и Валанс. За щастие, херцогът се ползваше с подкрепата на буржуазията и на дребното благородничество, чието амбиции бяха задушавани от край време от знатните семейства, но които сега вече можеха да упражняват власт и да забогатяват. Радваше се и на благоразположението на народа, когато никога не забравяше да поласкае и да му предложи развлечение. Така че по този начин херцогът правеше двоен удар, като организираше годежа на дъщеря си във Валанс, вместо в столицата на Сармското херцогство. Първо, защото публично заявяваше привързаността си към Валанс. А после, защото в този ден започваше седмица на празници, посветени на Гарлор, Драконът на Седемте морета. Тази празнична седмица беше вписана от векове в традицията на Валанс, чийто дракон покровител беше Гарлур. Тя беше повод за пиршества, балове и игри и завършваше с надбягване на турани, пуснати по улиците на града. Обикновено тези празници се заплащаха от принцовете, сиреч от градския съвет. За да се хареса на нотабилите, херцогът беше поел да плати всичко от своя джоб тази година. А за да се хареса на народа, беше решил да харчи без да прави сметка, освен че му предлагаше кралска сватба. Обаче поемаше големи рискове, защото някои от привържениците на връщането към независимостта на херцогство Валанс бяха създали опасен заговор, наречен спада или меч, на Илерийски. В злобни пасквили членовете на спада многократно бяха заплашвали със смърт херцог Дио Лоранс, семейството му и съюзниците му. Смесваха политика, религия и защита на валансанските традиции и гледаха на годежа на Алисия в Валанс и то по време на гарлорските празници, като на предизвикателство и оскверняване. Добре осведомен от шпионите си, Херцогът знаеше, че трябва да приема заплахите на спада много сериозно. Организацията вече беше нанесла няколко удара, като всеки път оставяше върху жертвите кърва в белек, който беше нейният подпис така че той веднага се беше настанил в двореца на принцовете, седалище на валансанската власт, за да вземе всички необходими мерки. Вчера срещнах Лези, каза Денерио. Ще речеш, че е побеснял. Сдържа се, но очите му са кървясали. Изглежда като някой, който страда от колики и се страхува от публична катастрофа. Алисия е изпухтя. Този не мога да го понасям, каза Елин, като престана да гледа през шторите. В двора вече не се случваше нищо интересно. Придружен от херцога на Сарми и Валанс, Форланд беше влязал в двореца на принцовете. И аз също, въздъхна Алисия. Прилича ми на лешуят, дебнещ мърша. А ако го накараме да побесне още малко, предложи Елин заговорнически. Не ми харесва, когато очите ти блестят така. На мен ми харесва, каза Денерио. Това никога не предвещава нищо добро, припомни му сестра му. Ами да, е, Алисия помисли, после. Не, рече тя, като мислеше за сегашните и бъдещите си задължения. Освен това май вече минахме възрастта, когато правехме подобни шеги, нали? Погледът ти се замъгли от тъга. Бяха изминали два месеца, откакто майка й беше дошла да я вземе от вила Ливия. Чувстваше се по-добре, Спеше и макар не винаги да имаше охота, ядеше. Случваше и се да се смее и да забрави. Колкото до раната от убитата и любов, тя още я болеше, но поне вече не кървеше. Примирена, че трябва да живее, тя беше разбрала, че в душата й щеше да остане белег, нещо като чувствително втвърдяване, което всеки път, когато споменът го докоснеше, щеше да я кара тайно да потръпва и да събужда куп спомени, щастливи, нещастни, горчиво сладки, непоносими и прелестни. В полунощ в градините на двореца на принцовете имаше великолепни фойерверки. Те отбелязваха официалното начало на празниците, но пиршествата вече бяха започнали по улиците и по дворовете. Смеховете, песните, музиката от цигулки, флейти и тамбурини станаха още по-силни веднага след последната заря, която, благодарение на известно подозрение в магия, Отчерта в синьо силуета на дракона на Седемте морета. Тогава празничните звуци се извисиха чак до голямата мъглевина, докато падаха последните ракети, пламтящи и бързо угасени, отнесени от прохладен повей. Алисия гледаше представлението от терасата на своите покой. После остана за малко сама, докато Ейлин дойде при нея, прегърна я почти любовно и сложи брадичка на рамото й. Все още мислиш много за него. С поглед, Зареян към града, блестящ от факли и цветни лампиони, които не виждаше, Алисия не отговори веднага. По-малко, каза тя някак със съжаление. Сега вече мога да затворя очи, без да го виждам. Спя. Жива съм. Понякога прекарвам цели часове, без да мисля за него. Но, трябваше да си поеме въздух. Но понякога изведнъж си помислям за него. За него, мъртвие. Това сякаш ме блъска в корема и се питам защо правя това, което правя в момента. Защо чета книгата, която чета? Защо пиша писмото, което пише? Защо? Всичко ми изглежда толкова отчаиващо. Толкова тривиално. В такива моменти животът ми. Животът ми се струва безполезен и ми се иска да съм мъртва, за да съм близо до него. Алисия е наведе глава очите й се напълниха със сълзи. Тихо, без хълцане. Не говори така, Лис, прошепна и Елин, като я е прегърна по-силно. Пак ще обичаш. Животът е пред теб. Тогава, като се съвзе, с влажни очи, но с блеснал поглед Алисия се изсмя леко и попита с горчивина. горн. Елин въздъхна. Кой знае, на другия ден преди обяд Алисия се намираше в салона на своите покой с почетните си госпожици и няколко дами от двора на Сарм и Валанс, които бяха дошли да я посетят. Облечена в бледо-зелена рокля, с изумруди на шията и перли в тежкия си кок, Алисия седеше сама на един диван. Дамите и госпожиците бяха около нея, седнали в кресла, на табуретки или на възглавнички според ранга си. Приказваха си, шегуваха се, говореха за изкуство и поезия, обменяха клюки. Разговорът се въртеше най-вече около празниците на Гарлор, обявените увеселения и, разбира се, годежа на Алисия, който щеше да бъде отпразнуван в катедралата на Валанс в присъствието на цялата илерийска аристокрация. Тъй като не беше показана публично, роклята, която Алисия щеше да носи, предизвикваше доста обсъждания. Знаеше се единствено, че щеше да е синя, според сармската традиция, и дамите и госпожиците се опитваха повече или по-малко умело да измъкнат някакви сведения от Алисия. Спореха, разсъждаваха на глас, изказваха предположения и като дебнеха реакциите на бъдещата годеница, се мъчеха да отгатнат дали са близо до истината. Тази игра забавляваше Алисия, която охотно се включваше в нея. Но пък отекчаваше Ейлин. Първо, защото вече беше виждала прословутата рокля, тъй като беше присъствала на всички проби. А освен това, защото не обичаше да дели и дълбоко в душата си предпочиташе моментите, когато, потънала в нещастието си, Алисия искаше да бъде само с нея. Ейлин беше родена интригантка и наусетно смесваше истината за чувствата си с сметките, обслужващи интересите й. Беше способна да изпита искрени и страстни пориви, но колкото от предпазливост, толкова и от гордост, пестеше обичта си и особено доверието си. Даваше ги единствено като привилегия и винаги очакваше, съзнателно или не, да й се отвърне с признателност. Тези, които обичаше, трябваше да я обичат с благодарност и да проявяват към нея особено почитание. Най-омразното нещо за Елин Диофелн беше да е една от многото. Застанала права на страни, усмихната от учтивост и отговаряща само когато не можеше друго яче, Ейлин разлистваше голям хербарий, сложен върху един аналой. Често поглеждаше през прозореца, като разсеяно слушаше разговора, който според нея беше съвършено глупав и се мъчеше да не изглежда отчаяна. Всъщност презираше повечето от тези жени и се дразнаше, че Алисия им подражава. Наистина ли нямаха други грижи, освен цвета, плата и верева на някаква рокля. Знаеха ли, че се намираха на територията на спада? Че агентите на херцога на Сарам вероятно вече бяха разбили няколко заговора. Че другите иредийски държави, засенчени от смазващата мощ на обединените херцогства Сарм и Валанс, мечтаяха да ги видят разделени. Че Върховното кралство обсаждаше Арканте, че Ансгорн беше взел страната на Върховното кралство против бунтовния град, който беше негов съсед, и че трябваше да си идиот, за да не разбираш, че чрез разиграването на различни съюзи този конфликт щеше да се отрази чак в Фиредия. И когато една госпожица, компаньонка, избухна в непоносимо кикотене, Ейлин затвори малко по-грубо хербария, като предизвика стряскане, дължащо се на всеобща изненада и почти тревожна тишина. Времето е великолепно, каза Ейлин с най-чаровната си усмивка. Дали да не излезем да се поразходим в градините? О, да! възкликна същата госпожица. Можем да поиграем на сляпа баба. Ейлин и Елисия се спогледаха. Погледът на Ейлин беше измъчен. В погледа на Елисия се четеше, че се забавлява, така че Ейлин се запита дали приятелката и не изпитваше удоволствие да я измъчва, когато приемаше придворните си дами. По-късно някои си спомниха, че Ейлин беше поканила Алисия да излезе точно в този момент. Така че я обявиха за виновна за последвалата среща и за драмите, до които, според тях, тази среща доведе. Дали нарочно я беше предизвикала, за да си поиграе или от жестокост? Или беше поставила годежа на приятелката си под лошо предзнаменование, без да иска? Не беше ли казано, че някои хора привличат нещастието върху близките си, без дори да се замислят. Ейлин Дюфелн никак не беше обичана. Да я превърнат в предвестник на нещастието, означаваше да прибавят просто още една зловеща черта към и така не много ласкателния и портрет на опасна интригантка. Срещата стана в големия вестибюл на павилиона на дамите, където бяха покоите на Алисия. С дамите и госпожиците, които я придружаваха, тя весело слизаше по стълбите, за да отиде в градината, когато Форланд и неколци на благородници, които говореха силно и вървяха бързо, се появиха ненадейно. И за едните, и за другите изненадата беше пълна и притеснителна. Но ако, тъй като Алисия и Форланд още не бяха представени официално, валансанските традиции забраняваха подобна среща, правилата на етикета се налагаха не по-малко. Сред шумолене на платове, дамите и госпожиците веднага направиха реверанс и останаха така, с поглед сведен надолу, пред представителя на Херцог да Асгорн. Колкото до благородниците, които следваха Форланд, те сложиха ръка на сърцето си, като се поклониха, и почтително, с единия крак зад другия, също застинаха в тази поза. Само Алисия и Форланд стояха прави. Тя на една площадка сред множество разноцветни рокли. Той в подножието на стълбата с очи, вдигнати към нея. Размениха продължителен, мълчалив поглед. Той беше поразен от ослепителната, крехка красота на Алисия. Тя го прочете в очите му и това я е развълнува, поласка, но и се смути. Висок, масивен, той не беше привлекателен, нито дори приятен. И все пак от него се излъчваше някакво сурово и интригуващо очарование. Връщаше се от езда. Ботушите му бяха прашни, а челото му още лъщеше от пот. Косите му бяха черни и гъсти, леко чупливи, разрошени, лошо подстригани. Лицето му беше загоряло, спокойно, преждевременно белязано от изпитания, което го правеше да изглежда по-стар. Белегът, който имаше на лявата си страна и минаваше през окото му, беше дълбок и неравен. Слепоочията му си вееха. Не, каза си Елисия. Граф Брендалдио Форланд не е нито привлекателен, нито приятен, но е силен и мъжествен. И по някакъв начин дори е хубав. Форланд я поздрави, после каза «Господа» и тръгна, последван от благородниците си. Още същата вечер бащата на Елисия дойде да говори с нея. Намери я в спокойната, тиха библиотека, потънала в сенки и приятни ухания на дърво, восък, кожа и хартия беше сама и четеше, въоръжени мъже пазеха изходите. Светлина падаше само от нейната свещ, крехък пламък, потреперващ сред този свят от стари подвързи и търпеливи сенки. Една врата се отвори. Херцогът влезе, предшестван от двама от своите стражи, които останаха на прага, но с ръка на меча и с очи, вперени внимателно наоколо, задържаха двете крила на вратата, така че факлите от коридора да могат да осветят вътре. Изненадана, Алисия вдигна глава от книгата си. После я затвори, като позна баща си и зачака, блясъкът от свеща галеше профила и на контражурната светлина и трептеше по няколко букли от червени каворусите и коси. Херцогът седна до Алисия. И понеже се колебаеше, както всеки път, когато трябваше, когато беше малко момиченце, да й направи забележка, тя каза. Татко, уверявам ви, че срещата тази сутрин беше случайна. Наистина, аз най-много съжалявам, че стана така, което беше само наполовина истина, защото и беше харесала леката тръпка, която я бе обзела, когато срещна погледа на Брендел Дюфорланд, без да знае точно дали причината за това беше графът или изненадата. Но херцогът на Сарм не разбра веднага какво имаше предвид дъщеря му. При сви очи, после, като разбра, тръсна глава и каза «Не, не става въпрос за това. Тази традиция е идиотска и повярвай ми, за да се развихрят, злите езици не изчакаха да срещнеш годеника си, преди да си му представена». Вече от седмици виждат злокобни предзнаменования навсякъде и предвещават, че този брак ще донесе само нещастие. На, на теб. На нас. На херцогствата и на цяла Иредия. Алисия е забеляза, че при тези думи баща е начерта с палеца си покровителствен знак в шепата си. Стори се трогателно, но го запази за себе си и нищо не каза. Херцогът беше суров мъж. Висок и елегантен, брадата му беше леко по-тъмно сива от гъстата му коса, беше красив и впечатляващ. Титлите и отговорностите му го задължаваха при всякакви обстоятелства да излага на показ атрибутите на строгостта и могъществото. Това беше част от властта му. Но понякога, в редки моменти като този позволяваше да се види, по незабележими подробности, и известна уязвимост. Първия път, когато си изненада беше видяла у баща си тази частица човечност, Алисия беше още съвсем млада девойка. Тогава беше разбрала, че той не е безпогрешният, вездесъщ Бог, както винаги бе смятала и от тогава го заобича още повече. Тогава за какво става дума, татко? Херцогът хвана ръката на дъщеря си и каза: Зная, зная, че беше много нещастна. Алисия веднага се развълнува и кимна, докато баща й продължаваше, след като Лорн изчезна. Трябваше да бъда там, при теб, за да ти дам сили, да те утеша, може би. Но аз, зная, мило го прекъсна дъщеря му. Вие бяхте твърде заед. За нищо не ви обвинявам. Не смятай, че не съм мислил за теб, Лис. Но преди да съм баща, аз съм херцог на Сарм и Валас. Първият ми дълг е към моите херцогства, колкото и тежко да е това бреме понякога. Херцогът остави изречението си недовършено и Елисия си помисли колко е уморен. Погледна към стражите, които стояха до вратата в сянката на стените, тези, които бдяха над нея и тези, които придружаваха баща й. Помисли си за спада и за вековните разделения между иредийските държави. Застрашени ли сме, татко? Той я погледна с лека, разнежена усмивка. Тогава, усмихвайки се на наивността на въпроса си, тя се поправи. Искам да кажа, наистина застрашени. В опасност ли сме? Херцогът стана мрачен. Поколеба се, но никога не беше лъгал дъщеря си откакто беше станала на възраст, да разбира коя е и какво представлява. Нашите шпиони твърдят, че заплахите на спада трябва да се вземат много на сериозно. Лис. Особено тук, във Валанс. Ето защо. С широко движение херцогът посочи неподвижните, мълчаливи войници, пазащи изходите. Ето защо е всичко това. Виждайки неспокойния блясък, който пробяга през очите на Алисия, той добави. Все пак не мисля, че ти си в опасност. Както и брат ти Денерио. Но ти си... Да, също и Енцио, разбира си, защото е мой наследник. И майка ти в по-малка степен. Но не се тревожи прекалено. Нашите шпиони са навсякъде и аз лично подбрах хората, които осигуряват личната ни охрана. Всички са благородници и всички са от царм. Алисия е замислено кимна. И все пак ще се почувствам по-облегчен, когато Денерио се върне във Валмир, призна Херцогът. И когато ти отидеш в Ансгорн, там спада няма да може да те достигне. Само тук тя е влиятелна и истински опасна. Там, помисли си Елисия, трябваше само да се прекоси свещеното море. Това беше само един ден път и все пак изглеждаше толкова далеч от Иредия, от нейните дворци и изящество толкова далеч от живота, който Елисия беше водила до сега. Късно е, каза херцогът и стана. А имам и още работа. Алисия също стана и се притисна към него. Изненадан и очарован, херцогът на Сарм и Валанс нямаше друг избор, освен дълго да задържи дъщеря си в прегръдките си. Алисия се запозна официално с граф Диофорланд по време на церемония една вечер в присъствието на двора на Сарм и Валанс но и на най-видните светски и религиозни сановници на двете херцогства. Херцогът, съпругата му и дъщеря му бяха седнали на подиум с гръб към великолепен гоблен, представляващ морска битка под величествени полилей. Херцогът беше седнал в средата с лице към врата, през която в уречения час Форланд влезе, след като публично беше известена появата му. Облечен в сив костюм, едновременно елегантен и строг, графът пристъпи напред, последван от благородниците, които бяха дошли с него от Ансгорн. Всички застанаха на едно коляно пред естрадата и единствен Форланд се изправи, за да поднесе почитанията си на херцога, херцогинята и тяхната дъщеря. После, като се обърна леко наляво и надясно, той първо поздрави Еленцио и Денерио, после неколци на прелати и знатни благородници, сред които виконт лези Дюлатрант. Тогава херцогът го посрещна с добре дошъл и му представи дъщеря си. Форланд се поклони пред нея и, съвсем протоколно, и направи комплимент според обстоятелствата. Тя му отвърна с учтиви думи и скромна усмивка, зачитащо условностите. Доволен, херцогът помоли ансгорнските благородници да станат. И докато оркестърът свиреше тихо и разговорите сред присъстващите се подновяваха, Форланд, преди да го обсеби някой придворен, има време да отправи към Алисия развеселен поглед, който сякаш казваше «Ето, най!» Накрая се свърши с тази идиотска протоколна комедия, тя също му се усмихна съучастнически, после обаче трябваше да отговори на майка си, която вече за втори път и задаваше един и същ въпрос. Малко след това вечерята беше сервирана в огромна зала, украсена с трофей и ловни сцени. Леко по-висока от останалите, Почетната маса преграждаше помещението по ширина, с гръб към колосална камина, достатъчно висока и дълбока, за да може в нея да се пекат два вола. Другите маси бяха подредени по край страничните стени, като по средата беше оставено голямо празно място. Оркестър, настанен в другия край на залата за приеми, точно срещу почетната маса, придружаваше дискретно ястията с леки мелодии. Начело седеше херцогът от дясната му страна беше съпругата му, а от лявата – граф Дюфорланд. Макар и доста сдържан, той се оказа приятен събеседник. Той беше войник и страстен ловец, но също така и учен. Беше изчел толкова философи, колкото стратези и историци и знаеше на изуст цели пасажи от хрониките. С Херцога разговаряше за лов с кучета, за куртуазна любов, която според него беше все така жива в Ансгорн, с херцогинята и за епически поеми с Алисия. Заинтригувана и необичайно мълчалива, Ейлин на няколко пъти погледна възхитено към Алисия. И при първия удобен случай, възползвайки се от това, че Форланд и Еленцио обсъждаха достоинствата на вестфалтската стомана, тя се наведе и прошепна. Твоят бъдещ съпруг наистина е много готин. Той не е бъдещият ми съпруг. Все същото. Но ти ако не го искаш, аз го искам. Тогава Алисия направи жест, от който самата тя се изненада. Внимателно хвана китката на Елин, сякаш да я възпре. Не, каза тя. Очудена, Елин сведе поглед към ръката на приятелката си. Погледът ти блестеше, развеселен и очарован. Не, попита тя. Алисия си дръпна ръката. Не исках да кажа това, прошепна тя твърде убедително. Седнал срещу нея, Денерио видя с крайчеца на окото си смущението на своята сестра, близначка. «Какво не си искала да кажеш?» – попита той, прекъсвайки внезапно разговора, който водеше със съседката си. «Нищо», – излага Елисия, като погледна изпепеляващо към Ейлин. «Абсолютно нищо. Ейлин обаче тържествуваше. Вие тримата какво заговорничите?» – намеси се Енцио. Седнал малко по-далеч по-големият брат на Алисия и Денерио попита доста високо. Усмихваше се, погледът му блестеше от превъзходното вино, което им сервираха. Алисия казваше, че няма търпение да танцува, каза Елин. Наистина ли? Учуди се Енцио. И тъй като Алисия, хваната на тясно, потвърждаваше, той се зарадва, без и за миг дори да си помисли, че Елин лъже. Дали малката му сестра си връщаше вкуса към живота? Енцио беше по-голям от близнаците само с 4 години. Но той съзря много бързо, подготвен от най-ранно детство да поеме наследството на своя баща и смазващите отговорности. Нито беше играл, нито беше израснал заедно с Алисия и Денерио, които го обожаваха, но го приемаха по-скоро като много млад Чичо, отколкото като брат а и самият той смяташе, че има към тях задължения, които не бяха само братски. След смъртта на Лорн, му се искаше да подкрепи Елисия, да я е вдъхне сили, но тя го беше отблъснала, както отблъскваше всички с изключение на Елин. Самият той страдаше много и като не знаеше какво поведение да възприеме спрямо сестра си, не беше настоявал и сега дори се опрекваше за тази малка подлост. Имаше чувството, че беше изоставил Алисия, като позволи тя да го прогони. Енцио се обърна към баща си. Идеята е добра, нали? Отлична е, каза херцогът. Балът не трябваше да започне толкова рано, но и той също имаше желание да види Алисия, на която никога не беше отказвал нищо важно, най-накрая да започне да се забавлява. Освен това, третото местно блюдо закъсняваше. Вашето мнение, попита херцогът на Сарм и Валанс, като сложи ръката си върху ръката на съпругата си. Смутена, херцогиня Ливерия се съмняваше, че дъщеря има особено желание да танцува. А ако това беше така, тя се питаше защо. Беше я наблюдавала през последните седмици. Алисия като че ли беше по-добре и несъмнено трябваше да се поздравят за това, макар че без съмнение тя никога нямаше да престане дълбоко в себе си да обича Лорн но Елда беше предупредила Ливерия. Беше и казала за една случайна среща в павилиона на дамите и за един дълъг, много дълъг поглед, разменен между Алисия и Форланд. Дали херцогинята трябваше да се тревожи? Трябваше ли да се страхува, че дъщеря и, чието сърце и душа все още кървяха смъртно наранени, ще намери отеха при граф Дио Форланд? А какво можеше да изпитва той? Елда не беше пожелала да твърди нищо, но нейната интуиция рядко я беше лъгала. Освен това мисля, че третото местно блюдо доста се забави, добави херцогът на охото на жена си. Прекъсната насред мислите си, Ливерия се съвзе, усмихна се и каза «Мисля като вас, приятелю, да танцуваме». Доволна, Ейли ни стърпя, без да мигне погледа на приятелката си, която се обърна към Форланд и любезно му каза «Само ако вие желаете, графе, Разбира се, с удоволствие. Наистина само годениците можеха да поставят началото на Бала. Форланд стана и галантно, подавайки ръка на Алисия, каза: Херцоже, с ваше позволение, моля ви, графе. Херцогът се изправи и плесна няколко пъти с ръце, за да помоли за тишина. Оркестърът млъкна, а разговорите стихнаха до шепот докато Форланд и Елисия се придвижиха между двете големи странични маси до центъра на пространството, запазено за танцуващите. Там застанаха лице в лице и зачакаха. Скоро в огромната зала настъпи пълна тишина. Алисия и Форланд се усмихваха с доверие един на друг. После диригентът на оркестъра почука три пъти стока на обувката си. Музикантите подхванаха бавен сармски танц и годениците започнаха да танцуват. Съжалявам, че ви хванах така неподготвен, каза Алисия. Да обявим началото на Бала не беше моя идея. Толкова непохватен ли ви се струвам? Не, не, никак дори. Тогава не си обяснявам това чудо, призна Форланд, като я гледаше съучастнически. Алисия леко се усмихна с разбиране. Много добре се справяте, графе. О, чакайте да започнат волтите или кадрилите. У нас танците са по-прости. Ако се наложи, ще ви се притека на помощ. Още от сега ви благодаря. Сармският танц свърши. Алисия и Форланд се отдалечиха един от друг и се поздравиха, като останаха в тази поза, докато замряха и последните акорди. Бяха танцували в съвършена хармония, без никакво напрежение или непохватност, сякаш дълго бяха репетирали тази сарма заедно. Настъпи кратък миг тишина после отекнаха възгласи, Ейлин и Денерио енергично ръкопляскаха. Херцогът и Енцио се бяха изправили, за да аплодират. Ликуването беше всеобщо, като се изключи херцогиня Ливерия, чиято усмивка беше застинала, а ръкопляскането й беше механично. Като се извърна на стола си, тя погледна през рамо и видя Елда, която стоеше в сянката по-мрачна от всякога. Двете се разбраха. Вече беше късна нощ. На балкона на своите покои, херцогиня Ливерия най-сетне можеше да се наслади на малко спокойствие и свежест. Все така облечена в роклята, която носеше на вечерята, тя беше пуснала косите си и беше развързала корсета си. Погледът ти се рееше някъде далеч, а тя изглеждаше загрижена и уморена. И така беше. Тя ми е дъщеря, каза без да се обръща. Нямаше нужда да я вижда, за да знае, че Елда е там. Мълчалива и внимателна. Неподвижна. Просто започва да си възвръща вкуса към живота, призна херцогинята. Да се усмихва. Не искам да й го забранявам. Млъкна. Чакаше. После стана нетърпелива. Ама кажи нещо най-сетне, те. Графа ти харесва, каза Елда със студение си, равен глас. Тя все още е уязвима. Има нужда да обича. Да бъда обичена. И тя се харесва на графа. Нищо не знаем за това. Напротив, херцогинята си пое дълбоко въздух. Как нямаше дъщеря и да се харесва на Форланд? Харесваше се на всички мъже. Освен че беше дъщеря на херцога на Сарм и Валанс, тя беше красива, млада, жизнена, образована и интелигентна. И най-вече в този момент беше много уязвима. Мъжете обичат уязвимите жени, каза Елда. Която съвършено следваше мисълта на херцогинята. Подразнена, херцогинята се обърна ядосано. Те знаят към какво да се придържат. Графът знае, че тя ще се омъжи за баща му. Тя също го знае. Какво значение има, дали ще си подари малко мечти преди това? Познавам дъщеря си. Не е влюбена, но има желание да е. Има желание да живее, да бъде щастлива. Няма ли право на това? А графът? Попита Елда. Няма значение какво изпитва. Той е мъж на дълга и честа. Няма да си позволи да има чувства към тази, за която баща му трябва да се ожени. А още по-малко да се подаде на тези чувства. Отначало Елда замълча. Но разбра, че трябва да отговори и каза. Да си пожелаем да бъде така. Херцогинята отново й обърна гръб. Размисли, после вдигна поглед към голямата мъглевина, сякаш искаше да отгатне меандрите на бъдещето в млечните изпирали. Помисли си, че щом бъдат сгодени, Алисия и Форланд ще бъдат неразделни до заминаването им за Ансгорн. Спада не причиняваше ли достатъчно тревоги? Трябваше ли на всичкото отгоре да се тревожи за скандала, който щеше да избухне, ако въздъхна примирено? Наблюдавай ги, нареди тя, Годежът беше отпразнуван в катедралата на Валанс, бляскаво осветена и украсена в синьо и бяло под статуята покровителка на дракона на Седемте морета. Времето беше великолепно и нищо не смути церемонията. Всички смятаха, че годениците са много хубава двойка и някои се олавяха, че съжаляват, задето Алисия Дюлоранс се омъжва за бащата, а не за сина. Приветствани от тълпата на излизане от катедралата, те потеглиха в открита карета, а камбаните на града биеха с всичка сила. След тях тръгна дълъг кортеж до двореца на принцовете. После имаше игри и балове в цял валанс, чак до зури. Весели хора се виеха по улиците под лампионите, бомбички избухваха по паветата. На другия ден някои се кълняха, че са видели как в нощната голяма мъглевина се очертава силуета на дракон. По общо мнение, това беше прекрасно предзнаменование краят на пролета на 1548 година. Ориал, докато една армия обсаждаше Арканте, друга, по-многобройна и по-силна, беше свикана близо до Ориал, командвана от принц Ирдел, тя трябваше да се присъедини към обсадата и при заминаването си премина през целия град, така че всеки да види силата й, превъзходството й и решимостта на Върховното кралство да победи враговете си. Хроники, книга за войната на тримата принцове. Алани и Ониксовата гвардия не участваха в шествието, което премина през Ориал. Облечен в черната ризница, принцът го наблюдаваше от кралската трибуна под един голям балдахин, опънат пред катедралата, посветена на Ейрал. Мястото му беше един ред по-високо от това на кралицата, която седеше малко назад, но се виждаше от Пълно неодобрение, тъй като майка му му отказваше не само честа да премине начало на своите черни гвардейци, но и дори да седи до нея. Но обичаят го изискваше. Мястото на принца беше вдясно или вляво от кралицата по време на официалните церемонии. Но този ден кралицата приемаше не принца, а капитана на Ониксовата гвардия. Така протоколните изисквания бяха спазени, а посланието беше от най-ясните. Невъзмутим, Алан се питаше дали напразно празно не се беше опълчил на майка си и дали можеше да си позволи да запази командването на Ониксовата гвардия още дълго. Но на кого можеше да я повери? Несъмнено Рейк Вард щеше да е добър избор. За жалост, той вече беше отказал да поеме командването на мястото на Лорн и смяташе скоро да се отегли. Не беше напуснал черните гвардейци, само защото те преживяваха труден период. Тогава кой друг сред новонаетите някои със сигурност можеха да бъдат капитани. С потеклото си, Кай се радваше на известен престиж. Ерик притежаваше естествен авторитет, а Ройс имаше необходимия опит. Но никой не носеше цветовете на Ониксовата гвардия достатъчно дълго, за да може да се наложи. Самият Алан изобщо не се чувстваше на мястото си начело на черните гвардейци. Но му се струваше, че в отсъствието на Лорн никой, като се изключеше Варт, не го заслужаваше повече от него. Ето защо беше устоял твърдо, докато кралицата не беше поискала настоятелно от него да остави Ониксовата гвардия. Това стана, когато се върна от зама Каларян след провала на преговорите с Арканте, когато още не се знаеше дали жал ще оживее от удара с меч, който беше получил тежеста на отговорностите му и на неуспехите му се прибавяше към тегобата на огризенията и чувството за вина върху раменете на Алан. Беше се провалил, беше недостоен за доверието, което му бе гласувано. Но нямаше да се откаже от обещанието, което беше дал на Лорн. Нямаше да позволи Ониксовата гвардия да изчезне и виждаше само един начин да успее, да остане начело на нея против и срещу всичко. До кога? Беше се ядосала майка му. Колкото дълго трябва, майко? Имам големи амбиции за теб. Ще предпочетеш ли дълга сина, капитан, пред дълга сина принц? Не мислят, че са несъвместими. Както искаш. Два дни по-късно Алан разбра, че средствата, определени за черната гвардия, нямаше да бъдат подновени. Той беше принц на Лангър ползваше се от доходите на обширни имения и лесно можеше да издържа няколко полка от собствените си пари. Но по този начин кралската власт му даваше да разбере, че от тук насетне Ониксовата гвардия си беше само негова работа. Не му забраняваха обаче нито да я финансира, нито да я командва, което означаваше, че го изправят двойно пред отговорностите му, като при това го изолират. Ударът беше изигран толкова добре, че Алан подозираше, че Естеверис го беше измислил. Макар да нямаше властта да го направи, майка му несъмнено би предпочела да разпусне Ониксовата гвардия с риск да предизвика конфликт. За сметка на това Алан беше убеден, че именно кралицата и единствено тя беше решила, че черните гвардейци няма да участват в преминаването на армията. Но не знаеше защо. Противно на това, което той смяташе – не ставаше въпрос за наказание, нито за заплаха, маскирана като публично унижение. Всъщност всичко беше решено набързо между Селиен и нейния министр в тайната на един будуар. Господарке, немислимо е принц Алдеран да бъде държан на страна от обсадата на Арканте. Разбира се, но вие знаете, че цялото внимание трябва да бъде отдадено само на принц Ирдъл. Как да го направим? За начало нека дадем на Алан само командването на скъпите му ониксови гвардейци. И да не му позволим да участва в парада. Така, тъй като принц Ирдел ще е единственият, когато народът е приветствал, ще бъде и единственият, когато народът ще укорява. Умело. Твърдо умело. Не се опитвайте да ме ласкаете, Естеверис. Зная, че вече сте помислили за всичко това. Никой не се съмняваше, че Алан си плаща за разногласията с майка си. Скоро се появиха анонимни памфлети по тази тема, някои вдъхновени от Естеварис. Отпечатани върху лоша хартия, те биваха закачени по стените и раздавани по улиците и от тях ставаше ясно, че сега единствен принц Ирдел се радва на доверието на кралицата. Все пак прикрито се казваше, че отпращането на принц Алдаран на по-низко положение е грешка която кралицата допуска от гордост и която щеше да навреди на Върховното кралство. Умело насъдена в умовете, тази идея се опираше на прекрасната популярност на Алан сред народа. Естеверис знаеше, че когато настъпи моментът, тя щеше да поникне и с малко помощ щеше да донесе големи, богати плодове. Сега обаче, застанал под кралския балдахин, Алан трябваше да прояви търпение и да се сдържа, докато гледаше как армията, командвана от брат му, преминаваше по украсените със знамена улици. Лятото като че ли беше настъпило. Беше топло. Небето беше ослепително синьо и на слънцето катедралата блестеше от белота. Многобройна тълпа приветстваше полковете, които маршируваха под строй зад Ирдел под звуците на тромпети и барабани. Стъпките им отекваха по паветата, броните блестяха, а знамената вече се вееха триумфално. Ориал и Арканте бяха стари врагове и тук също агентите на Естеварис добре бяха поработили. В провинциите не беше точно така, но в Ориал войната, която Върховното кралство започваше против Арканте, се възприемаше като справедлива и необходима и нейната цел беше да накара да се огъне един прекалено горделив град, който си мислеше, че може да не зачита кралската власт. Освен това, обсадата щеше да е кратка, при условие, че се водеше правилно. Арканте щеше да се предаде през есента и на свети Аргюси и Сандра Арканска щеше да преглътне гордостта си и да положи клетва за вярност пред кралицата. Тогава всичко щеше стане както трябва, щеше да бъде установен ред, в който Ориал и върховното кралство да наложат своя закон. Алан не мислеше, че обсадата на Арканте ще е лесна. Не смяташе, че тази армия, която маршируваше под възторжените възгласи Ура ще се върне след няколко месеца. Но в този слънчев ден, понесен от народното ликуване, не можеше да се сдържи да не завижда на своя полубрат. Разделяха ги много години, достатъчно, за да не израснат заедно и, в крайна сметка, да се познават твърде слабо. Нямаха една и съща майка и не си приличаха по нищо. Единият беше мургав, мрачен и сдържан. Другият беше рус, усмихнат и импулсивен. И докато Алан беше прекарал младостта си в пълно безгрижие, Ирдел се беше подготвял да царува от най-ранно детство. Така че за него обсадата на Арканте беше от ключово значение. По всяка въроятност върховният крал скоро щеше да предаде Богу дух. Дали Ирдел щеше да наследи трона, увенчан с бойна победа или отслабен от поражение, това щеше да определи огромната разлика и да стовари цялата си тежест върху съдбата на Върховното кралство погледът му бавно се рееше и Алан се улови, че мечтае. За него също тази обсада може би беше известна възможност. Възможност да върне блясъка на своя герб и на герба на ониксовите гвардейци. Възможност да се върне в предния план на политическата сцена на Върховното кралство. Възможност да си върне благоразположението на майка си. Защото макар да нямаше престижен командирски пост, макар да не дефилираше за Тирдел, Алан също щеше да участва в обсадата на Арканте начало на своята черна гвардия, която щеше да тръгне на другия ден сутринта с авангарда на армията на Ирдъл. Трябваше да се отличи. Трябваше му някакъв бляскав военен подвиг, който да порази умовете. Имаше пълно доверие в своите хора. С тях, само да им се отдадеше възможност, беше сигурен, че ще може. Някой го докосна по рамото. Откъснат от мислите си, той леко наведе глава за да може Беор да му прошепне нещо на ухото. От това, което научи, пребледня, но не накара Ониксовия гвардеец да повтори. Потърси Естеварис с поглед и видя, че министърът застанал няколко места по-нататък. Също получаваше дискретно донесение от един от секретарите си. Несъмнено същото. Естеварис се обърна към Алан. Алан го погледна въпросително и министърът леко кимна, преди отново да се направи че се интересува от дефилето. Застани на моето място, каза Алан на Беор. Затворът се намираше в най-старата част на двореца, зад една дебела стена с бойници, през която се минаваше по подвижен мост, спуснат над дълбок изкоп. Имаше собствено гробище, в което повечето гробове бяха безименни. Алан пристигна в Галоп в един неприветлив двор и скочи от коня си, без да се погрижи за него. Варти и двама черни гвардейци го чакаха на вратата на огромна кръгла кула, осеяна с бойници и до някъде покрита с посивял и съхнал брашлян. Той ги последва, мина по един коридор, после слезе по вита стълба, мина по край няколко часови, без да ги погледне и нервничеше всеки път, когато трябваше да изчака да бъде отключена някоя врата. Най-накрая стигнаха в най-отдалечения край на затвора, там, където миризмата на страх отчаяние и смърт се носи постоянно, където факлите просветват сред злокобен мрак, където тишината е нарушавана от стенанията на умиращите, смеховете на полуделите и писъците на измъчваните. «Стигнахме», каза Варт. Много тъмничари се бяха струпали пред една отворена врата, която сякаш не искаха да преминат и се бутаха едни други, за да видят какво става вътре. Варт властно ги отстрани. Направете място. Място, и път на Алан да мине. Килията беше тясна, ниска и зловонна. Виждаше се какво има вътре благодарение на фенера на главния тъмничар, единствения, който беше посмял да влезе. Блед, разтревожен, той се поклони неумело пред принца, който раздразнено го избута. В дъното на килията едно тяло лежеше на сламеника. Беше на онзи наемник, полугол и свит на кълбо, който беше опитал да убие жал в края на преговорите между Върховното кралство и Арканте. По човека се виждаха следите от мъченията, охлузвания, разкъсвания, изгаряния, всичките нанесени умело, за да предизвикат възможно най-силни страдания. Но ако сега затворникът дишеше едва-едва и тялото му трепереше силно, това не се дължеше на страшните мъчения. Всъщност, той лежеше сред две локвички черна жлъч, които не оставяха никакво съмнение за причината на неговото страдание. Едната се стичеше от сгърчената му уста, а другата все още се процеждаше по бедрата му. Тъмнината. Как се е случило? Попита Алан, като едва се сдържаше. Никой не знае, каза Варт. Но Алан не искаше да чуе Варт. Като се обърна към главния тъмничар, когато разпозна по огромната, тежка връзка ключове, която носеше на колана си, Попита бавно и отчетливо. Гласът му беше студен и заплашителен, погледът му блестеше от ярост. Как? Е! Станало. Треперещ, мъжът сведе поглед, поколеба се, изломоти нещо неразбираемо и накрая съвсем в беси Алан, който го зашлеви с всичка сила с на ръката си. Говори! Избухна принцът. Тъмничарят падна на колене и вдигна фенера, като се опитваше да запази ръцете си. Но Алън изтръгна връзката му с ключове и започна да го бие с тях по главата. «Отговаряй, малоумнико! Отговаряй или ще те убия!» Човекът не можеше да си позволи да отвърне. Едва се осмеляваше да се защитава срещу принца и падна на плочите, докато Алън удряше и удряше все по-силно и по-силно, а ключовете се стоварваха върху главата му с тежко дрънчене. «Отговаряй!» нареждаше Алан при всеки удар. Отговаряй! Накрая плисна кръв и се разля по стената и тогава един юмрук стисна китката на Алан. Беше Варт, който не каза нищо, но и не трепна, а издържа в бесения поглед на принца. Бавно отпусна ръката си, докато Алан се успокояваше. Проснат на земята, тъмничарят хълцаше. Милост! Милост! Ми! Млъкни! изплю се Алан презрително, като хвърли окървавената връзка ключове на земята. Пребит, унизен, главният тъмничар беше заплатил за тревогите, притесненията и скорошния на успех на принца. Алан го знаеше, но все още беше твърде ядосан, за да се обвини или да проумее, че този яростен изблик на гняв може би отвеждаше към друга болка, по-дълбока от тази. Фориал беше лесно да се снабди с кеш, Особено за един богат принц. Изкушенията бяха големи, дори в Кралския дворец, където Алан лесно можеше, напълно дискретно, да получи най-добрия кеш. Но беше успял да устои до този момент. Задоволяваше се с дребни лудории, които смяташе за безобидни, като виното, ароматизирано с ликьор от кеш, което обожаваше. Защото нямаше нищо лошо в това да обичаш вкуса на кеша, нали? Почувствал силно желание, Алан се дръпна, обърна се с гръб към вратата и с ръце на хълбоците започна да диша бавно и дълбоко, като се надяваше хората да си помислят, че просто се опитва да се успокои. Фенерът на тъмничаря беше угаснал при падането. Варт нареди да донесат друг и да отведат ранения тъмничар да се погрижи за раните си. През това време Алан се беше овладял, макар че чувстваше леко гадане, което можеше да се дължи и на отровната атмосфера в килията. Наведе се и като внимаваше да не докосва, дори с подметките си, локвичките черна жлъч, започна да разглежда внимателно затворника, който все още дишеше леко, но вече не трепереше. Отровен стъмнина. Ужасен край. Но как? Лек полах на въздуха галеше лицето му и Алан вдигна глава, изправи се и забеляза тесен от душник на тавана стигаше до дъното на тясна шахта. Невъзможно беше да се избяга оттам. В отвора трудно можеше да се пъхне ръка и само дете можеше да пропълзи в шахтата. И все пак, знае ли някой откъде идва тази шахта? Попита Алан. От един малък заден двор, отвърна един от тъмничарите от прага на килията. Пазен ли е? Не. Не мисля, каза тъмничарят, оплашен да не би да трябва да поеме последиците от грешка, която дори не разбираше. Идете да намерите главния палач, каза Алан. Сега ли? Учуди се, Варт. Сега? заповяда принцът по-сухо, отколкото му се искаше. Въздъхна с съжаление, но не се извини и повече не каза дума, а зачака. Главният палач, слаб мъж с кожена престилка, на чието колан висяха остриета, куки и щипци, дойде скоро заедно с двама помощници почтително се поклони пред принца, любезен по обичая си, и каза тихо. Викали сте ме, месир. Алан се обърна към Варт. Моля ви, затворете вратата. Варт се подчини и остави тъмничарите в коридора. Този затворник е погълнал нещо, каза Алан на палачите. Някакъв предмет. Намерете го. Главният палач разбра и кимна, без да прояви ни най-малко колебание направи знак на подчинените си и тримата заедно сложиха изпадналия в безсъзнание затворник по гръб. Като си махна ръкавиците, той грижливо опипа стомаха му през ризата с глава, извърната на страни и поглед, зареян някъде далеч, сякаш искаше да се довери единствено на опитните си пръсти. «Нищо», каза той. «Добре, дръжте го здраво». Помощниците се подчиниха, в това време той взе едно тънко острие, извито като сърп, което висеше на колана му. Сложи си ръкавиците, разкъса ризата на затворника отгоре до долу, после с уверено движение направи разрез в корема. Нещастникът истена и се опита да се съпротивлява, докато го изкормяха, но нямаше нито сила, нито свобода, единият палач го държеше за глезените, а другият притискаше ръцете му с кръстени върху гърдите. Когато разрезът стана достатъчно дълъг, Главният палач пъхна пръстите си в черните, димящи, вонящи вътрешности и започна да рови. Измъчваният на празно се опитваше да се бори. Отвори очи, обзети от лудост, проникнати от тъмнината. Искаше да крещи, но успя само да се задуши с поток от гъста жлъч, който бликна изведнъж и накара палача, който му държеше ръцете, да извърне глава, за да не го оплиска в лицето. Напълно безразличен към страданието, което причиняваше, главният палач се беше съсредоточил над това, което напипваше с върха на пръстите си. Накрая, като че ли намери онова, което търсеше, зарови по-надълбоко във вътрешностите и извади, стиснал между палеца и показалеца си нещо, което почисти с парче от ризата на затворника. Главният палач се изправи и показа намереното а в това време жертвата му хълцаше и изтощена предаде богу дух. Внимавайте, месир! Не с гола ръка. Но Алан и Вард за нищо на света нямаше да рискуват да пипнат това, което мъжът им показваше в длънта си, покрита с ръкавица. Вард вдигна фенера и те видяха едно черно топче, което изглеждаше поръсто, сякаш отчупено от вулканичен камък. Алан почувства, как ледена пот се стича по гърба му. Точно както очакваше, затворникът беше глътнал камък на тъмнината. И тъй като няколко пъти беше претърсен, когато го заловиха, той не можеше да е у него, което всъщност щеше да е опасно, дори смъртоносно. Следователно му го бяха дали, след като беше затворен тук. Погледът на Алан се насочи към тесния отдушник на тавана. Някой да излезе и да отиде до шахтата да говори в нея, каза той. Алан излезе на двора с облегчение. Варт вървеше с него и той също дишаше трудно. И сега? попита той. Естеверис вече знае, отговори принцът. Следователно и майка ми. Вече нищо не можем да направим, а те не могат да се занимават с това сега, тъй като трябва да присъстват на вечерята, дадена в чест на Ирдъл. Забелязвайки един слуга, който държеше коня му за юздата, Алън му махна да се приближи. В крайна сметка, каза той, като сложи крак на стремето. Лошите маниери, които майка ми демонстрира по отношение на мен, имат предимството да ми дадат отличен претекст да не се връщам там. Хората ще си помислят, че и аз съм се отдал на лошото си настроение. Къде отивате? Попита Варт. Да видя брат ми. До до вечера. Алан пришпори коня. Варт кимна и го загледа как се отдалечава, без да каже дума. Раненият епископ на Стал живееше в покойте, които имаше в двореца в качеството си на кралски син. Прие Алан, седнал в леглото си, покрит до гърдите, на краката му имаше малко писалище. Завършваше поправенето на някакъв документ, перото му зачеркваше, подчертаваше, отбелязваше разни неща в полето. Алан, възкликна той топло, като видя малкия си брат да влиза. Как си? Много по-добре, както виждаш, работя по-малко. Пречи ли ти? Не говори глупости. Позволяваш ли? И тъй като Алан кимна в знак на съгласие, Жал сложи парото в мастилницата и позвани със звънчето си, за да повика личния си секретар, като му каза «Моля ви, вземете тези неща и да не ни безпокоят». Секретарят излезе, като отнесе малкото писалище. «Ти не присъстваш ли на дефилето?» Очуди се Жал. Не! Научих какъв гаден номер ти е изиграла нашата майка днес. Но ти я знаеш каква е. Да, зная. Изглежда също така, че те лишават от средствата, необходими за поддържането на твоята черна гвардия. Подозирам, че го дължа на Естеверис. Правилно подозираш. Размениха се участнически усмивки. Църквата на пожертвания Дракон Крал също имаше своите шпиони в Ориел дори и сред дебелите стени на Кралския дворец. Алън придърпа един стол и седна. Ти, не можеш да си представиш какво облегчение е да те видя, че се чувстваш толкова добре. Никога нямаше да си простя, ако, развълнуван, той не довърши изречението си. Щях да съм просто първата жертва на тази война. Но, както виждаш, добре съм. А освен това, нищо не се е случило по твоя вина. Кой можеше да предположи, Алан изобщо не беше убеден. Без значение, каза той, много се оплаших. Твоето оздравяване е чудодейно. Думата не беше много пресилена. Жал беше ранен с черно острие. Острие, пропито от тъмнината. По принцип тъмнината трябваше да зарази раната и да увреди кръвта. Не винаги от това следваше смърт, но малцина бяха онези, които оцеляваха без последици след удар, нанесен с острие на тъмнината. Чудодейно, подежал със скромна усмивка. Може би не, но мнозина се молиха за мен и несъмнено драконът крал ги е чул. Аз също се молих. Зная, Алан. Благодаря ти. Настъпи мълчание, после Алан каза. Мъжът, който се опита да те убие, умря днес. Отровен стъмнина. Стъмнина. Но аз си мислех, че той. Да, беше затворен и добре пазен. Как се е случило? Алан започна да описва килията, в която мъжът беше хвърлен между две мъчения. Разказа за малкия отдушник и за тесния проход, през който беше невъзможно да се мине, но през който лесно можеше да се пусне нещо и да се говори. Накарах един да излезе навън и да говори в шахтата, докато бях в килията. Не е нужно да говориш високо, за да те чуят. А звуците отекват странно. Сякаш идват от всички страни. Заинтригуван, жал, чакаше брат му да продължи. Този човек беше фанатик. Не сме сигурни, че принадлежеше към Ирелис, но знаем, че беше в екстаз. Всичко, което успяхме да изтръгнем от него, беше, че драконът крал му говори и че той му е наредил да те убие. Някакъв откачалник. Мислят, че някой си е послужил с него и че този някой се е надявал той да бъде убит. Тъй като това не се случи, е трябвало да се поеме известен риск и да бъде елиминиран в килията си. Как? Като са му говорили и са пуснали топчето тъмнина в шахтата. Ако нашият човек е вярвал, че драконът крал му говори, е можел да се подчини на всякаква заповед. Алан вдигна рамене. Що се отнася до гласа от шахтата, разбира се, не съм сигурен в нищо. Жал като че ли се замисли за момент. На мен това ми се струва добре обмислено. Така че, тъй като този човек е чувал гласа на дракона крал, ти си правиш извода, че не е бил с всичкия си. Ей, много сериозно жал каза. Аз също го чувам. Драконът крал ми говори. И то от най-ранното ми детство. Ще кажеш ли, че съм луд? Алан погледна внимателно, брат си но той не трепна и почти заплашително настоя. Ще кажеш ли такова нещо? Алан се смути. Никога не се беше съмнявал в набожността на жал, който винаги беше проявявал гореща вяра. Но хиляди въпроси се блъскаха в главата му и жал се разсмя весело. Объркан, най-накрая Алан разбра и се усмихна като добър играч. Глупак. Само да се беше видял какво физиономия направи. Подигра му се жал, като продължаваше да се смее. Наистина ли си помисли, че... Не! Разбира се, че не. Обаче можеше да се каже, че... Смехът на жал премина в искрена усмивка, но в очите му блестеше цинична светлинка, която Алан не видя. Страхувайки се, че е прекалил, той разклад извънчето си. Вратата се отвори почти веднага. Вино, каза епископът на стал. Секретарят му се поклони и затвори вратата. Станали отново сериозни, двамата братя млъкнаха и настана неловка тишина, докато чакаха секретаря да се върне. Той беше свещеник, слаб и сух, с ясен поглед и черни, гъсти коси и от няколко години служеше при жал. Казваше се Ранел, върна се с две чаши и гарафа, сложени върху поднос и първо сервира, а после, без господарят му да го е помолил, му помогна да се изправи и оправи възглавниците зад гърба му. Благодаря, Ранел. Секретарят излезе. Тогава Алан забеляза, че жал се пипа по хълбука с изопнати от болка черти, там, където мечът на фанатика го беше ранил. Добре ли си, жал? Добре съм. Не се тревожи. Сигурен ли си? Раната зараства, но понякога ми напомня за себе си. А и преди малко не биваше да се смея толкова. Дай по-добре да се чукнем, което и направиха. Виното беше добро. Според Алан беше малко блудкаво, но жал го хареса. Примлясна леко с език и каза: Преди малко ти каза, че не е сигурно, че моят убиец е член на Ирелис. Но този луд извика точно това, когато ме наръга, нали? За Арканте, за Ирелис. Алан се намръщи. Ирелис беше цвете, което растеше само в най-високите планини на Лангър. Дълголетно, грациозно, за него се предполагаше, че умее да се съпротивлява на вредното влияние на тъмнината и се беше превърнало в емблема на едно тайно общество, което претендираше, че работи за съхранението на Върховното кралство. Наскоро след доброволното заточение на Върховния крал Ирелис се разбунтува против кралицата и регентството, което тя фактически упражняваше. Защо Ирелис ще иска смъртта ти? Жал. Това няма смисъл. Освен това, мече на тъмнината не е присъщ за нея. Твоят убиец, както казваш, сигурно е бил манипулиран. Но от кого? Именно от този меч. В края на краищата намериха ли го? Не. Жал се вгледа внимателно в брат си за няколко мига. Сигурно е, че някой го е прибрал. Но така или иначе не можахме да го намерим. Това е много жалко, въздъхна жал. Мечовете на тъмнината са редки и могъщи вещи. Може би този щеше да ни отведе до своя Създател. Зная, каза Алан, като стана, за да си тръгне. Но с изчезването на това оръжие и убийството на този, който го владееше, изглежда, че силите се обединяват, за да ни попречат да открием истинските виновници. Бъди предпазлив, жал предпазлив. Помисли. Всички решиха, че като те убие, този фанатик смята да провали преговорите. Защо? Защото именно това се случи. Ами ако намеренията му или по-точно намеренията на господарите му са били други. Ами ако преговорите изобщо не са го интересували. А ако единствената му цел е била да те убие, за миг жало остана замислен, без да откъсва поглед от брат си накрая скептично каза. Аз наистина имам неколци на врагове, но чак пък да си помислиш, че ще замислят убийство. После добави стон на човек, който припомня съвършено смислена очевидност. Аз съм човек на църквата, Алан. Мирен човек. На лицето на Алан се изписа съжаление. Независимо от това, някой несъмнено е желаял смъртта ти, жал, а може би още я иска. Внимавай! не се доверявай. След като Алан си тръгна, младият епископ настал, остана известно време замислен, след което повика секретаря си и му нареди да донесе обратно писалището. Трябваше да довърши писмото, над което работеше, преди да дойде брат му. Искаше да го прочете още веднъж, за последно, за да се увери, че той изразява точните части признателност, смиреност и увереност защото макар, че новината още не беше оповестена от Светия Синод, Жал знаеше, че щеше да бъде провъзгласен за кардинал преди да дойде зимата. Като цена за усърдието, което винаги беше влагал в службата си на църквата на Дракона Крал, разбира се. Кардинал, ето как си заслужаваше раната, която неговият телохранител дискретно му беше нанесъл с кинжал, за да накара хората да повярват, че ударът на убийца е бил успешен. Тази рана го беше направила мъченик, ранен, когато се бореше за мир, но най-вече му позволяваше да мине за излекуван по чудо. Не беше ли оцелял от острие на тъмнината? Не беше ли това доказателство, че драконът крал го пази и има големи планове за него? Във всички параклиси, всички църкви и всички катедрали, посветени на дракона крал, бяха отслужени литургии за него. Благочестиво усърдие беше обзело вярващите и новината за неговото оздравяване. Грижливо забавена и понякога дори отричана, беше преживяна като избавление. След всичко това, кой все още можеше да се противопоставя на върховно равнище, на това той да стане кардинал. И ако организираният удар, който издигаше жал, в същото време разрушаваше последните надежди за мир между Върховното кралство и Арканте, не беше ли от полза. Жал искаше войната и поражението на Арканте, който оставаше толкова верен на култа към белия дракон. Тържеството на правата вяра заслужаваше всички жертви. Ранел донесе писалището и безмълвно помогна на жал да се настани удобно. Вече се оттегляше, когато младият епископ го повика. Ранел, секретарят се върна и зачака. Тогава, докато четеше отново своята чернова с перо в ръка, жал попита. Когато говорехте в шахтата, за да наредите на Онзи Лут да глътне камъка на тъмнината, който му бяхте пуснали, нали го накарахте да вярва, че чува гласа на дракона крал? Тъй като жал не вдигаше поглед от писмото си, Ранел трябваше да отговори. «Да, мунсеньор, това прилича на светотатство». «Да, без съмнение необходимо, но светотатство...» «Да, мунсеньор, не забравяйте, че трябва да се покаете» нали? С спусната над очите качулка Алан се върна в черната кула, без някой да забележи, че е той, сякаш беше обикновен гвардеец. Впрочем, лицето му не беше особено познато. То не красеше никоя монета, а хората от народа познаваха от принц Алдеран Диолангър, в най-добрия случай, само силует и руса коса, която се забелязваше отдалеч, когато се появяваше на публични места. Черната кула беше генералният штаб на Ониксовата гвардия в Ориел. Състоеше се от главна кула, истинската черна кула, издигаща се в средата на кръгъл двор и заобиколена от множество постройки бараки, конюшни, ковачница и други, опрени на крепост на стена с бойници. В двора се влизаше през укрепена порта, чийто горен прак беше украсен с герб и надпис. Гербът беше на Ониксовата гвардия представляваше вълча глава над две кръстосани шпаги. А надписът беше нейният девиз, преведен от староимелорски. На върховния крал служим, върховния крал браним. Преди пет века, когато Ониксовата гвардия беше на върха на славата си по време на царуването на първия върховен крал, девет подобни кули се извисяваха над Ториал. Столицата се простираше върху 10 хълма, като девет от тях обграждаха изцяло десетия, на който беше разположен огромния кралски дворец, неговите павилиони, кули, градини, парка и езерото му. Като строги часови черните кули показваха пред очите на всички защитата, която Ониксовите гвардейци даваха както на краля, така и на Върховното кралство. Но малко след като Ониксовите гвардейци бяха разпуснати, всички кули бяха изоставени, разграбени и разрушени. Всички с изключение обаче на една, тази, която Лорн беше реквизирал и построил отново сам или почти сам. Тази, в която беше оставен като мъртъв, обвит от пламъците, с изтичаща кръв. Накрая тази, която Алън изцяло беше възстановил след пожара, така че сега тя се извисяваше по-гордо от когато и да било в сърцето на квартала на червените павета и приотяваше 50-те рицари на Ониксовата гвардия. Все още имаше няколко скелета по кулата, тъй като някои от черните и камъни бяха запазени, като предизвикателство, като обещание, отправено към онези, които мислеха, че ониксовите гвардейци можеха да бъдат победени. Когато се прибра, Алан бързо слезе от коня и го повери на един коняр, тъй като ониксовите гвардейци се готвеха да потеглят на път за обсадата на Арканте на другата сутрин, черната кула беше изпълнена с оживление, шумове и ентусиазъм. Веднага се спуснаха към него и Алан трябваше да се заеме с задачите, които тегнаха върху него като капитан, да отговори на куп въпроси и да реши също толкова проблеми, преди най-накрая да се намери в спокойствието на своите покой. Разположени на последния етаж на кулата, преди това те бяха покоите на Лорн. Тъй като пожарът ги беше унищожил, Алан ги беше възстановил точно такива, каквито бяха. Строги и функционални те не предлагаха никакъв комфорт, но Алан обичаше да се осамотява там, погледът му с удоволствие пробягваше по покривите на Ориал през кръглото прозорче на тихата му стая. Свечеряваше се. Нощта щеше да бъде ясна и лъчите на залеза огряваха вътропоказатели и прозорци, които заблестяваха, щом светлината паднеше върху тях. Разкъсани облаци се простираха на хоризонта, примесени с пурпурни и оранжеви отблясъци. Яхнал бял Змей, един кралски вестоносец мина и изчезна, като бавно направи завой зад една кула на кралския дворец. Алан се дръпна от прозореца, зами го гледа стаята си и се почувства уморен. Онези, които се съмняваха в него, наистина ли грешаха? В края на крайщата Алан изобщо не се бе показал достоен за доверието, което му беше гласувано. Преговорите, които беше поискал и наложил с властта на върховния крал бяха се превърнали в пълен провал и за малко не струваха живота на собствения му брат. Тази ониксова гвардия, която поддържаше сцената на огромни разходи. Под неговото командване тя се беше оказала неспособна да предотврати нападението с меч, което беше сложило край на последните надежди за мир между Върховното кралство и Арканте. А задържания фанатик беше убит преди да проговори. Алан въздъхна обесърчен. За щастие, му оставаха още два коза. Първият беше Ониксовата гвардия, за която Алан беше сигурен, че скоро ще се докаже при обсадата на Арканте. Колкото до втория кос, все още не знаеше нито как, нито кога да го изиграе. Така, че го пазеше скрит и чакаше, убеден в неговата важност. След като провери, че вратата му е хубаво затворена, Алан отвори едно скривалище в пода и извади оттам ковчежи, обвито в аркан, което отнесе на работната си маса. Седна, сложи ковчежето пред себе си, отвори го от една тайна ключалка и повдигна капака. Бавно, потръпна от тревога, примесена с възбуда. В ковчежето под едно бяло платно, което вече беше започнало да се поврежда и да почернява, се намираше мечът на тъмнината, от който брат му беше оцелял. Алън стоя на изкушението да го докосне и погледът му стана суров когато си спомни за ранения жал, отнесен сред събралата се тълпа от своите телохранители след опита за покушение. Тогава Алан беше взел от земята оръжието и колкото и противно да му изглеждаше, тайно го беше отнесъл. Беше действал без да мисли и все още му беше трудно да проумее това, което беше направил. Също както не разбираше защо продължаваше да държи скрито от всички това острие, което за малко не беше отнело живота на брат му то очевидно беше важно доказателство, което един ден можеше да позволи да бъдат обвинени онези, които искаха смъртта на жал. Следователно, това, че го притежаваше, беше кос, но защо той пазаше този кос в ръкава си? Защо не правеше нищо с него? Защо беше тази тайна? Със сигурност този меч на тъмнината упражняваше зловредно влияние върху Алан. Но може би той предчувстваше, че загадката, Обгръщаща това оръжие заплашваше някого, който се интересуваше твърде много от него, да бил той и принц на Върховното кралство. Краят на пролета на 1548 година. Арканте, тя беше господарка на Арканте. Никоя повече от нея не беше обичала толкова много своя град и не беше обичана толкова много от него. Хроники, книга за Арканте. Тъй като господарката на Арканте разпусна заседанието, членовете на градския съвет се оттеглиха. Лицата им бяха сериозни и загрижени. Градът беше обсаден и съветът нямаше да се събира повече, докато обсадата продължаваше. Вече щеше да заседава военен съвет с други отговорности, с други приоритети и други задължения. И Сандра и Вол останаха сами, седнали до дългата маса в залата, която високи, елегантни прозорци осветяваха от единия до другия край. Рицарят Лукас пазаше една странична врата, тази, през която господарката на Арканте щеше да се оттегли. Като капитан на първата гвардия, той беше въоръжен, тежки бутуши, ризница и наградник, ръкавици, шлем в ръка и меч на кръста. Това не беше обичайното облекло, но вече от няколко дни, от първата до десетата гвардия, всички гвардейци на Арканте бяха в постоянна война готовност. Когато вратите се затвориха, Лукас се приближи и подаде едно писмо на Исандра. «Благодаря», каза тя. «От кого?» «От посланика на Валмир». Тя разчупи печата и след като прочете писмото, се обърна към великия градоначалник. Нейно превъзходителство желая да я приема на таен разговор. Тя чака от един час в едно преддверие, уточни Лукас. «Добре, ще я приема». Посочва ли мотива на посещението си? Попита вол. «Не», каза и Сандра, като грижливо сга на писамцето. Вярно е, че Валмир е исторически съюзник на Върховното кралство. Но връзките му с Арканте също са стари и здрави. Валмир не може да се лиши от подкрепата на Върховното кралство. А Върховното кралство не може да мине без подкрепата на Валмир. Дори ми се струва, че Върховното кралство има повече какво да изгуби, ако съюзът им бъде прекратен. Валмир беше едно от петте велики кралства в Имелор. Богато и влиятелно, то почти изцяло беше обърнато към магията. В него се намираха най-добрите академии за магия, където видните имелорски семейства, както аристокрацията, така и едрата буржуазия, изпращаха охотно синовете си, не за да правят магии а за да получат изключително високо образование във всички области. Следователно, Валмир дължеше благополучието си на познанието и науката, но също така и на значителна търговска флота, на своите магове и на занеячиите си, които умееха да обработват Аркана. Вол не грешеше като каза, че Валмир е исторически съюзник на Върховното кралство. Между двете кралства съюзите бяха здрави и много стари, като Валмир даваше на Върховното кралство магическа помощ, а Върховното кралство простираше над Валмир своята военна и дипломатическа защита. Така беше от поколение. И все пак Великият градоначалник запазваше доверието си. Валмир няма да ни обърне гръб, каза той, тъй като притежаваше собствена, при това реномирана Академия за магия, Арканте беше най-вълмирски от градовете във Върховното кралство. На първо място това се дължеше на географската близост между Арканте и Валмир, която улесняваше всякакви видове размени. За валмирските търговци Арканте беше вратата към Върховното кралство. Но това се дължеше най-вече на историческа и културна близост. Също като Валмир, Арканте беше еродиран, отворен и космополитен. До такава степен, че като се оставят на страна търговските им интереси, мнозина валмирци се чувстваха арканци. Някои живееха в Арканте. Други бяха родени или израсли там и бяха привързани към него. Други пък имаха роднини, приятели, любовни връзки. Дано да е така, каза Исандра уморено. Защото от известно време броят на нашите приятели не е такъв, че да можем да си позволим да изгубим един. И наистина, както в дипломатическо, така и във военно отношение, Арканте беше изолиран. Откакто Върховното кралство му беше обявило война. Големи или малки, повечето и мелорски кралства се бяха отвърнали от него. Било за да се съюзят, от подлост или от интерес, с могъществото на Върховното кралство. Било за да заявят неутралитет предвид на обстоятелствата под претекст, че конфликтът, който противопоставяше Уриал на Арканте, беше вътрешен конфликт, който засягаше само поданиците на Върховното кралство от пете кралства Алгира беше излязла с едно принципно протестиране, но не си мърдаше и малкия пръст, Вествалд гледаше другаде, а Иргард, който беше далеч на север, като че ли чакаше. Така че оставаше само Валмир, който да се противопостави на Върховното кралство на страната на Арканте. Но дали щеше да го направи достатъчно силно? Посланикът на Валмир беше елегантна жена, слаба, с уверен поглед. Исандра е приев един дискретен салон, където можеха да говорят спокойно, далеч от всякакви шпиони, които гъмжаха в двореца на Арканте. Също както всички останали сили в Имелор, върховното кралство също имаше своите шпиони, като се разбираше от само себе си, че дори в мирно време не може да има добра дипломация без шпиониране. Но Исандра трябваше да се съобразява и с враждебните към нея фракции вътре в Арканте, които макар и официално да бяха приели принципа на свещения съюз, всъщност не бяха обезоръжени. Двете жени размениха приятелски усмивки. Господарката на Арканте посочи един диван, където двете седнаха една до друга. Благодаря, че ме приехте и Сандра. Моля ви, Наталия да Олмера беше на около 50. Кестенявите и коси бяха вързани на плитка, украсена с арканови перли, не липсваше нито представителност. Нито чар, но, както повечето жени, тя бледнеше до необикновената красота на Исандра. Дойдох като приятелка, каза Наталия. Исандра кимна и зачака. Двете се познаваха добре. Ценяха се и се уважаваха и често бяха уреждали и обезвреждали заедно, зад колисите, много проблеми. Тази вечер в полунощ продължи вълмирката. Върховното кралство ще даде топовен изстрел. Ако Арканте му отговори, Войната ще започне. Арканте ще отговори. Вие знаете, че Арканте не може да победи при тази обсада. Може да удържи. Да се съпротивлява. Ще бъде напразно. Не мисля. Някои битки трябва да бъдат водени. И Ейрел ми е свидетел, че опитах всичко, за да избегна тази. Всичко? Наистина ли? Исканията на Върховното кралство бяха недопустими. Впрочем, не само аз ги отблъснах. Градският съвет гласува и реши в този смисъл. Но между кралицата и вас разпрата е лична. И Сандра погледна Наталия. Искрено ли смятате, че Върховното кралство обяви войната лично на мен? Кралицата ви мрази. Зная. И вие й отвръщате със същото. Не, не я мразя. Но тя е лоша жена. Душата е черна и пълна със злоба. Преди... Когато имаше всички основания да ме ненавижда, ми се е случвало да ми стане жал за нея. Разбирах, тонът на Исандра стана по-твърд. Но сега? Но сега, когато застрашава моя град. Преди 10 години Исандра беше любовница на Върховния крал, последната от дълъг списък, но единствената, която имаше значение. Казваха, че кралят беше обичал две жени първата си съпруга, Починала при раждане в началото на царуването му и Исандра в старите си години. По това време тя все още принадлежеше към лилиите, орден на елитни кортизанки. Също като сестрите си, и тя беше красива, умна и образована, притежаваше изкуството да се харесва и да задоволява, можеше да бъде вестителка, шпионка или посредник при преговори, беше добра съветничка. Но нямаше равна на себе си и изглеждаше, че един ден тя щеше да ръководи лилиите. Върховният крал беше луд по нея, но тя не се възползваше от това. Правеше го щастлив и го обичаше, но с една по-нежна и умиротворена любов. Кралицата без нея еше от ревност и унижение. Откакто се бяха оженили, Селиен си беше затваряла очите за многобройните изневери на съпруга си, но не можеше да му прости тази, несъмнено заради искрените чувства, които го свързваха с неговата курва. Всеки знаеше, че Селиан никога не беше вдъхвала подобни чувства. Във всеки случай, не и на върховния крал. И Сандра беше разбрала, че от всички рани, изтърпени от кралицата, тази беше най-болезнената. От тогава насетне как можеше Селиан да не я мрази? И независимо, че годините минаваха, можеше ли да забрави, да прости, но чак пък да предизвика война. И Сандра не можеше да повярва, че тя беше единствената причина, поради която Върховното кралство щеше да воюва с Арканте, но тази мисъл я плашеше и я тързаеше. Ако ставаше въпрос само за мен, каза тя. Наталия взе ръката й и каза меко. Ако беше въпрос само до вас и до чувствата, които я карате да изпитва, кралицата щеше да се задоволи да изиска от вас да преглътнете гордостта си и да положите клетва за вярност пред нея на свети Аргиус. Но тя иска налагането на нов данък, който Арканте не може да приеме, вълмирката впи поглед в очите на Исандра. Арканците ви обичат и подкрепят. Но мислите ли, че щяха да ви подкрепят, ако кралицата искаше само да положите клетва пред нея. Ако не ставаше въпрос за този несправедлив данък. Ако свободата на Арканте не беше застрашена, Наталия замълча за миг, после добави: Ако селян искаше само да ви отмъсти, имаше как да го стори. И Сандра извърна глава и с поглед, впере някъде далеч, каза. Кралицата иска тази война от самото начало. Вол е убеден, но аз исках да мисля, че не е така. По този въпрос Херцог Дюфелн несъмнено ви е дал добър съвет. Срещите и с отявления противник на кралицата се предполагаше, че са тайни, но и Сандра не си и помисли да отрича. Знаехте ли, Наталия бавно наведе клепачи в знак на потвърждение. Аргументите на херцога изглеждаха като да тежат на мястото си, призна тя. Защо кралицата би искала обсада, която единствено може да обесили и раздели върховното кралство и да опразниха зната й? Може ли да е заслепена до такава степен от омраза или от злоба? Може би от горделивост. Не. Кралицата е горделива и способна да побеснее, но не е луда. Напротив, тя е хладна и пресметлива. Тогава защо? запита се на глас господарката на Арканте. Защо иска тази война? Нощта се спусна. Малко преди полунощ и Сандра стана. Гола и разрошена, тя дръпна един чершав от леглото си и се уви в него, докато вървеше към прозореца на своята стая. От тук, от главните кули на двореца на Арканте, се виждаше надалеч. Голямата мъглевина осветяваше града, който изглеждаше странно заспал и опустял. Тъкмо обратното, в лагера на войниците на Върховното кралство отвъд изкупите, по кулите и оградите горяха стотици факли и лагерни огньове, чак до първите очертания на хребета. От към залива, пазен от кораби и вериги, духаше прохладен вятър, носещ мирис на море. Предвещаваше лятото по нормалното за него време, но тази година откриваше и сезона на войната. Чертите на Исандра се бяха изопнали от тревога която обикновено успяваше да скрие. Очите й блестяха с месица от тъга и ярост, но и от съмнение. Дали беше направила всичко възможно? Разбира се, ако беше отстъпила пред исканията на кралица Селиан, щеше да бъде избегнато най-лошото. Но самите арканци, чрез гласа на своите градски първенци, се бяха противопоставили. Арканте винаги беше проявявал вярност към Върховното кралство – той беше един от скъпоценните камъни в короната му, но беше и горд. Искаше да остане независим и беше готов да се бие за това. Кой обаче можеше да предскаже какъв ще е изходът от тази обсада? Кой, дори сред най-решените да се съпротивляват, си даваше действителна сметка за страданията и смърта, които трябваше да преживеят? И кой, питаше се господарката на Арканте, щеше да е първият, който да я опрекне, че е хвърлила своя град във войната с риск да предизвика гибелта му. Може би щеше да е съвсем заслужено. Гол до кръста, Лукас се приближи зад Исандра и я прегърна. Нежно я целуна по врата, под лудите кадрици и прошепна. Смелост! През тялото й премина сладостна тръпка, младият мъж я задържа прилепнала към него и сложи брадичка на рамото й, за да погледне в посоката, в която гледаше и тя. Тя се отпусна за малко и затвори очи. «Обичам те!» каза тя. «Аз също те обичам!» отвърна Лукас. До полуда, на 40 години Исандра беше една от най-красивите жени в имелор. Беше висока, имаше дълги черни, къдрави коси, тъмно-сини очи и бяла кожа, която подчертаваше розовината на съвършено очертаните и устни. Годините бяха минали и бяха сложили своя отпечатък върху лицето й. Но никаква бръчица не изглеждаше способна да засенчи красотата, изпълнена с увереност и уравновесеност. Възрастта й се беше отплатила с благородство за малкото, което й бе отнела като свежест. Въпреки разликата във възрастта, Лукас се беше влюбил в нея от пръв поглед. И Сандра дълго беше устоявала на неомелите му, трогателни опити – но не успя да го обесърчи. Отначало и беше забавно, после се развълнува и смути от наивната буйност на този скитащ рицар и накрая се влюби и отстъпи. Обичаше го със същата искрена любов, но не толкова страстна, която искаше да запази в тайна нещо, което той беше приел със съжаление. Ти не трябваше ли да си в кметството с всички останали? Попита Лукас. Не! Вол смята, че сега вече е по-добре да не се показвам много. Мисля, че има право. Това също е добре. Така ще мога да имам повече за себе си. Тя се защити. Ти знаеше от самото начало, че. Той я е прекъсна с целувка по тила. Да, знаех, че ти си господарката на Арканте и че си посветила живота си на този град. И в нищо не те обвинявам. Тя въздъхна. Прости ми. Лукас продължаваше да я държи в прегръдките си, тя се обърна с лице към него и се отпусна, сложила буза на рамото му. Погледът и блуждаеше. Стресна се, когато топовният изстрел на Върховното кралство отекна, но той я задържа до себе си. Тя не се възпротиви, зачака и когато топовният изстрел на Арканта отекна и повлече след себе си всички камбани в града, които забиха тревога, и Сандра остави една сълза да се стече по бузата й знаеше, че е последната, която й беше позволено да пролее за много време напред. Краят на пролета на 1548 година. Валанс. Според легендата Гарлор, драконът на Седемте морета един ден се преобразил в първия туран, за да спаси от вълните корабокрушенците, които се хванали за хълбуците му. Отвел ги до брега и там с копитото си, докато слънцето било в своя апогей, очертал границите на града, който трябвало да построят за него. Така се родил Валанс, който от тогава насетне не преставал да почита синия дракон и така процъфтял. Хроники, книга за иредийските градове. Херцогът на Сарм и Валанс стоеше на балкона на предната фасада на двореца на принцовете. Беше заобиколен от семейството си, като се изключи най-големият му син. Слънцето блестеше, по небето нямаше почти нито едно облаче. Пред двореца се бяха струпали хора, хора имаше и по прозорците на горните етажи на къщите. Но украсената със знамена улица беше странно тиха в този час, както бяха и другите големи улици във Валанс. Всички водеха на едно и също място в сърцето на града и скоро часовникът щеше да отброи пладне. Също като всички, и херцогът наблюдаваше горната част на улицата мълчаливо. Застанала до него, жена му беше безизразна като мрамор, устните й бяха пресъхнали и стиснати. Неясна тревога стискаше гърлата в топлия въздух. Звуал на главата, който я предпазваше от слънцето, Алисия беше повече от тревожна. Тревожеше се за Енцио, разбира се, но не само. Чакането се проточваше. Тя стисна ръката на Денерио, който се опита да я успокои с една доста неуверена усмивка. Алисия подскочи, когато отекна първият удар на камбаната. После се съвзе, докато цял Валанс кръщеше и броеше. Две. Три. Четири. Дори херцогът и херцогинята се включиха в играта, загрижени да направят добро впечатление пред валансанците. Денерио ги последва. Осем. Девет. Алисия отброи само 12-тия удар и издържа едно потръпване. Дванадесет. Закръщя тълпата весело, викове ура и ръкопляскания се носеха от всички квартали на Валанс. Избухнаха бомбички. Тръгнаха, каза Денерио. Алисия кимна, неспособна да говори. Голямото надбягване на Торани се провеждаше в последния ден от празниците на Гарлор. Това беше върховият момент, най-сакралният този, за който мъжете на Валанс се подготвяха от месеци и за който някои от тях умираха. То следваше пет трасета по улиците на Валанс, като всяко тръгваше от различно място но всички се събираха в старата арена. Всяка година трасетата се обсъждаха разгорещено от кварталните комитети, той като градът преживяваше, променяше и задължаваше към изменения. Трябваше обаче трасетата да са еднакви. Никое не биваше да е по-късо или по-лесно от друго. Всички трябваше да вземат еднакъв кръвен данък и по този начин да дадат на всеки го възможност да докаже стойността си, като рискува живота си. Чувам ги! каза херцогът. И наистина към тях се носеше глух тропот, сякаш въздухът започваше да трепери. Ето ги! извика Данерио. От прозорците, балконите, стрехите, по които бяха насядали безгрижни хлапета, се понесоха весели, насърчителни викове. Алисия се напрегна. Еленцио де Лоранс тичеше. Бягаше наред с други 200 мъже, облечен също като тях в бяла риза и сини панталони цветовете на дракона на Седемте морета. Блъсканицата още не беше започнала. Бягащите се движеха като цяло или почти, без да се бутат, но лицата бяха напрегнати. Тревогата беше осезаема. Всеки беше съсредоточен и се услушваше. Форланд тичеше до Енцио. Бяха се разбрали да останат заедно колкото е възможно и тъй като и двамата бяха в добра форма, пестяха силите си и дишаха равномерно. Енцио участваше в надбягването, защото беше син на херцога, който искаше да се хареса на народа и на градските нотабили на Валанс. Не беше нужно да си валансанец, за да участваш в голямото надбягване. Но пък трябваше да си го правил поне веднъж в живота си, за да бъдеш валансанец. Това, че най-големият син на херцога лично беше пожелал да участва, свидетелстваше за уважението и почита, които семейство Лоранс изпитваха Колкото и това да не се харесваше на противниците им към Валанс и неговите традиции. Що се отнася до Форланд, ако той беше там в този ден, то това беше заради Елисия. Беше присъствал на един разговор, когато тя беше научила от устата на Енцио, че смята да участва. Беше пребледняла, защото знаеше, че надбягванията сторани на празника на свети Гарлор всяка година вземаха многобройни жертви повечето от които мъртви или тежко ранени. Но защо? Беше попитала. Налага се, беше отвърнал брати. Ами ако това е чиста лудост? Ами ако те убият? Татко ли го изисква от теб? И тогава, понеже Енцио не отговори, а сълзите, смесица от тъга и гняв, напълниха очите на Алисия, Форланд обяви, че той също ще участва в надбягването. Алисия дълго го беше гледала, и не знаеща какво да мисли. Той се беше усмихнал спокойно, а погледът му казваше: Ще го пазя. Тя се беше почувствала успокоена. Признателна, може би. В далечината отекнаха гърмежи и крачките на бегачите веднага станаха по-дълги. Бяха гърмежи от бомбички. Смесиха се с свистенето на ракетите, които зрителите изстрелваха между краката на тураните които току-що бяха освободени в началото на петте трасета за бягане. Беше въпрос на минути тораните да настигнат бегачите на всяко трасе. Бомбичките известяваха приближаването им. Както и виковете на публиката и чаткането на дървените обувки по паважа. Енцио почувства, че нещо сякаш го тласна в гърба и усети, че тораните наближават. Устоя на изкушението да се обърне и добре направи пред него един мъж стъпи на криво и падна, и той трябваше да го прескочи. Знаеше, че някои бегачи щяха да се мерят с тораните на улицата. Опитваха се ловко да ги избягнат, да ги ударят по челото с ръка, да скочат върху тях и дори да ги яздят, хванати за рогата им. Енцио нямаше такова намерение. Смяташе да стигне до арената преди и последният Торан да влезе в нея и вратата да бъде затворена след него. Тогава трябваше да откъсне от тораните сините панделки, закачени на рогата им. Игрите свършваха, когато и последната панделка бъдеше открадната или когато последният мъж напуснеше арената – изтощен, ранен или мъртъв. Енцио не се надяваше да спечели игрите. Но да се отличи в арената, щеше да е подвиг, който дълго време да се помни. Оставаше обаче да я стигне тази арена с помощта на страха и паниката над бягването се превърна в блъсканица. Сърцето на Енци убиеше лудо, слепоочията му горяха и на него му се струваше, че усеща дъха на тораните в гърба си. Сега двамата с Форланд бягаха, без да мислят, в една малка група, която първите торани вече бяха задминали. Избягваха ги, водени от инстинкта си и най-тежкото за тях беше да запазят здравия си разум и да не пропуснат да видят нещо. Страхът от падане беше най-голям, защото тогава стъпването беше сигурно. Но трябваше да се внимава и за другите бягащи, както и за тораните, чието поведение понякога беше непредвидимо. Тораните бяха бикове, чието глави и вратове бяха покрити до раменете с черни люспи навлечуго с синкави и отблясъци. Дебелите им рога и копитата им, под чието не от паветата изкачаха искри, имаха същия метален вид. Агресивни и мощни, Мъжките турани нападаха с готовност и не пускаха, щом веднъж бяха хванали жертвата си. В олелията и лудостта по улиците на Валанс те бягаха най-често с наведена глава, като събаряха и отхвърляха бегачите, които се окажеха на пътя им. Понякога обаче някой туран внезапно се обръщаше или спираше, за да се нахвърли върху нещастниците. Никой не оцеляваше. Един туран, който бягаше с всички сили, докосна Енцио и блъсна един бегач, без дори да намали, отпред. Изкрещя Форланд. В, в долната част на улицата, по която се спускаха, се беше образувало струпване около три побеснели торана, които с чела и рамене, лепкави от ярко-червена кръв, тъпчеха и вдигаха на рогата си неколци на бегачи. Така че между тораните, жертвите им и смелчаците, които се опитваха да отвлекат вниманието на животните, за да спасят хората, улицата беше напълно задръстена. А отзад идваха други торани. Енцио си даде сметка, че двамата с Форланд щяха да попаднат в клопката. Там, каза той, като набра малко преднина. Форланд погледна балкона, който Енцио сочеше с пръст и разбра. Възползвайки се от устрема си, Енцио стъпи на един каменен прак и скочи във въздуха. Сграбчи ръба на балкона и като се отласна, успя с едно движение да се закачи за един парапет с глезена си. Увиснал хоризонтално, тогава можа да подаде ръка на Форланд, който се затича, хвана се за китката му и си вдигна краката в мига, когато тораните минаха под него. «Добре ли сте?» – попита Енцио. «Добре съм», – отвърна Форланд. «Ще ви пусна». Форланд кимна и гъвкаво се приземи. Докато Енцио падаше до него, той видя тораните, настигащи бегачите, които не бяха проявили рефлекса да се спасят на високо и не можеха да отидат по-нататък заради блъсканицата. Не можа да сдържи една болезнена гримаса, когато един мъж, наръган с рога в кръста, беше хвърлен във въздуха. Двамата сенцио се извърнаха. Улицата им се стори странно спокойна, пуста, като се изключат няколкото проснати тела и куцащите, които някак се изправяха. Последните торани бяха минали, но улицата си оставаше блокирана в долната си част. Още имаме време да стигнем до арената, каза Енцио, чието дишане се беше успокоило. А откъде? Попита Форланд. Беше клекнал до един ранен, на когото помагаше да седне. Ще се оправите ли? Попита той тихо. И тъй като мъжът кимна признателно, Форланд се изправи. По малките улички, каза Енцио, който мислеше единствено за арената. Позволено ли е? Енцио се отдалечи с малки крачки, без да отговори. След като се поколеба, Форланд го последва, спомняйки си за мълчаливото обещание, което бе дал на Алисия. Двамата мъже си помогнаха да прескочат една от дъщените огради, които препречваха входа на една напречна улица, после хлътнаха в лабиринт от малки тесни улички. Трябва да ме видят на арената. Почувства се длъжен да обясни Енцио докато тичеше. Не е моя вината, че улицата беше непроходима. Разбирам, каза Форланд. Тонът му показваше, че разбира, но не одобрява. Кварталът, през който минаваха, беше стар и беден. Беше и пуст, всички валансанци се бяха струпали покрай трасетата на надбягването или в близост до арената. Само привилегировани богаташи можеха да си позволят място на пейките. Енцио мъка се ориентираше и няколко пъти трябваше да спре на някоя пресечка, за да помисли. Напрягаше слуха си и се доверяваше на инстинкта си. Форланд го следваше, без да казва нищо, но някакво безпокойство, отначало смътно, нарастваше у него. Следят ни, каза той, по някое време. В глъбен Енцио забави отговора си. А? Какво? Следят ни. Не се обръщайте и продължавайте да вървите напред. Сигурен ли сте? Форланд се усмихна отчаяно, отколко ли засъди, беше оцелял. Да, каза той. Въоръжен ли сте? Не. Правилата на надбягването го забраняват. В края на тази улица надясно или наляво трябва да тръгнем. Струва ми се наляво. Добре. Започваме да тичаме веднага след като завием. Разбрано. С крайчеца на окото си Енцио дискретно погледна към горната част на улицата, но нищо не видя. Не знаеше какво беше разтревожило граф Дюфорланд. Но независимо от всичко чувстваше, че трябва да му се довери. Колкото до това кой би могъл да желая да посегне на живота на големия син, на херцога на Сарм и Валанс, в това нямаше нищо сложно. Спада. Сам, без оръжие и застрашен в чуждия град, Енцио се почувства по-уязвим от когато и да било. И като се страхуваше, че всеки момент може да чуе как извистява стрела, той се готвеше да се затиче с всички сили, когато някакви мъже излязоха от уличката, по която двамата с Форланд мислеха да тръгнат. Спряха. В същото време други двама мъже дойдоха отзад. Хванати натясно, Енцио и Форланд бяха в клопка. Без да се наговарят, двамата застанах гръб в гръб. Енцио почувства как устата му пресъхва и стисна и умруци. Страхуваше се, но присъствието на Форланд му даваше сили. Помисли си, че ако има мъж, до когото, след смъртта на Лорн, би искал да бъде по време на битка, то това е той. «Вие тръгвайте», каза на Форланд един от заговорниците от спада, който имаше лек акцент. «Нямаме работа с вас». Напротив, след като подлеци се обединяват за да убият невъоръжен човек, те имат работа с мен. Убийците бяха петима. Въоръжени смечове, четирима от тях бяха облечени като участници в надбягването на гаргор. Само този, който беше говорил, не беше в бяла риза и сини панталони. Дрехите му бяха от лен и кожа и носеше широка барета, наклонена над дясното ухо. «Както желаете», каза той презрително. Но не. Форланд нападна. В ръката му се беше появил меч и той удари, изненадващо. Единия от двамата убийци, които препречваха пъти им. Форланд го намушка три пъти в корема, преди да го обезоръжи и да го хвърли на земята през рамото си. Енцио! Извика той, като му хвърли меча на обиеца. Енцио хвана меча още докато летеше във въздуха и навреме се обърна срещу мъжа с баретата и двамата му другари издърпа и изби две меча със своя. Ловко избягна третия, удари с лакът единия, с глава, другия, а свърха на острието прониза гърлото на третия. В това време Форланд се биеше с втория си противник. Меч срещу Сабя, битката беше неравна. Или поне това може би си помисли убиецът, преди Форланд да го хване за китката, да му счупи лакътя и с рязко движение да му пререже гърлото с опакото на острието. Енцио също беше отстранил още един противник. Размина му се с дръскотина по бедрото, но хълбокът му се оказа прекалено близо до мъжа с баретата. Онзи замахна, без обаче да довърши движението си. С вдигната ръка той политна назад и падна възнак, мечът на Форланд беше забит в окото му. На Енцио му беше необходим само миг, за да разбере, че битката вече беше свършила, бяха спасени а около тях на паветата лежаха пет трупа. Благодаря, каза той. Ако не бяхте вие, ранен сте. Нищо сериозно. Но вие как така? Този меч? Форланд се усмихна. Цял късмете, че не знаех правилата на надбягването, нали? Раната не беше толкова лека. Форланд я превърза с ръкава, откъснат от ризата на единия от убийците, после претърси труповете, преди да помогне на Енцио, който чакаше Седнал да се изправи. Енцио направи гримаса от болка. Кръкът го болеше прекалено много, за да може да отпусне цялата си тежест върху него. «Ще ви помогна», каза Форланд. Енцио и Форланд, който го придържаше, стигнаха в двореца на принцовете възможно най-бързо. Не привлякоха ничие внимание, когато тръгнаха по оживените улици. Докато игрите завършваха на арената, градът беше пълен с ранени участници, които се прибираха от дома, куцайки или носени от други. Форланд непрестанно се оглеждаше за други убийци, но на празно. Забелязахте ли, че мъжът с баретата имаше лек акцент? Попита Енцио. Да, но не можах да разбера какъв точно. Аз разбрах. Веднага щом пристигнаха, за Енцио се погрижиха най-доверените слуги на семейството. Въпреки това, Форланд остана плътно до него, докато го отнесоха в стаята му, сложиха го да легне и повикаха спешно личния хирург на херцога на Сарм и Валанс. Форланд настоя да удвоят стражите, после остана да наблюдава как хирургът и неговите асистенти зашиха раната и сложиха чиста превръзка. Тогава влязоха херцогът и херцогинята, забързани и разтревожени. Тък му се връщаха от арената, Алисия и Денерио вървяха непосредствено зад тях. Добре съм, побърза да каже Енцио. Добре съм, херцогът се обърна към своя хирург. Той кимна успокояващо, преди дискретно да се оттегли. Алисия седна на леглото и взе ръката на брат си. Ранен ли си? Кажи ми. Няма нищо, сестричке, но няма да правя чудеса на бала тази вечер. А Алисия се изправи и погледна брат си не толкова сгняв, колкото измъчено. Видяхте ли? Не ви ли казах? Това надбягване беше. Немерани Торан, Лис, прекъсна я Енцио. Тя го погледна невярващо. Какво? Вие там ли бяхте, господине? Попита херцогинята Форланд. Стоеше права, бледа, безизразна и тревожеща. Да, госпожо. Там бях. Еленцио. Какво се случи? Попита херцогът. Денерио беше сложил ръка върху треперещото рамо на своята сестра близначка, докато Енцио разказваше за надбягването, отклоняването и засадата. Всички Лоранс бяха около леглото. Форланд свенливо остана настрани. Да се отдалечим от надбягването беше идиотско, каза накрая Енцио. Но исках да стигна на време на арената. И най-вече не съм си помислил, че може да бъда нападнат, обърна глава към Форланд. Моята непредпазливост ни постави в опасност и двамата, графе. Моля да ме извините. Форланд отговори на неговото извинение с лек, куртуазен поклон. Благодаря, графе, каза херцогът на Сарм и Валанс. Ако не бяхте вие, моля ви. Впрочем, тези убийци заплашваха и моя живот. Те ви предложиха да си вървите, възразиенцио за да ме нападнат по-добре в гръб, убеден съм. Денерио благодари на Форланд с кимване на глава и признателен поглед. Херцогинята направи пред графа дълбок реверанс, а дъщеряй, която беше изненадана от този жест, веднага я последва. Благодаря, господине. Никога няма да можем да ви се отблагодарим напълно. Дами, моля ви, изправете се. Което те направиха, като Алисия остана със сведени очи. Дали са били от спада? Попита Данерио. Кой друг? Рече херцогът. Това, което не разбирам, намеси се Елисия, е как тези мъже са могли да предвидят къде да ти направят засада. Ти самият не си знаел, че ще се отклониш от надбягването. Не го бяха предвидили, отвърна Енцио. Форланд извади от ризата си един подострен рок от Торан. Четирима от тези петима мъже, каза той, бяха с бели ризи и сини панталони. И всички имаха такива в себе си. Херцогът разгледа рога, без да го докосва. Представи си го потънал в тялото на сина му, в плата от неговата плът. Следователно са смятали да те убият по време на надбягването, каза той. Без съмнение, като се възползват от някое сблъскване. После тялото ти щеше да бъде намерено проснато на земята и наръгано от удари срок но ти си ги изненадал, като си напуснал над бягването. Продължи Денерио. И тогава те е трябвало да импровизират. Което означава, че са те наблюдавали от самото начало, каза Алисия. Нищо ли не забелязахте? Попита херцогинята. Не, майко. Не, каза Форланд. Представям си как са били твърде погълнати да тичат пред разярените торани. Иронично подхвърли Алисия. Тя знаеше, че майка и винаги е била склонна Енцио да участва в надбягването на Гарлор. Дори подозираше, че идеята за това е била нейна, ако не и на онази проклета Елда. Денериус държа усмивката си, но херцогинята не разбра. Херцогът обаче реши, че е по-добре да сменят темата. А водачът им, как изглеждаше? Енцио описа мъжа с баретата колкото мъжа, като подчерта. Имаше лек алгерски акцент. Херцогът посрещна смутено тази новина. Ето кое обяснява всичко, каза херцогинята. Наистина ли? Учуди се Елисия. Не, отсече херцогът. Това нищо не доказва. Всеки може да прати някой алгирски наемник. Ядосана и високомерна, херцогинята вдигна рамене. Под студения си вид тя винаги бе била по-склонна към гняв и отмъщение от съпруга си. Вашата предпазливост ви заслепява, приятелю, каза тя. Алгера беше едно от петте кралства, Сиреч, заедно с Върховното кралство, Вестфалт, Валмир и Иргард, една от главните нации в Имелор. Днес западнала, тази морска сила живееше в спомена за старата си слава и в собствената си легенда. Дълго време беше държала в окупация и владяла херцогството Валанс, чиято аристокрация и традиции всъщност бяха алгерски. Оттам идваха надбягванията Торани и Арената. Оттам идваше и враждебността на старата местна аристокрация към херцога на Сарм, който, също като валансънския народ, беше и лереец. Алгера има прекрасни причини да поддържа спада, добави херцогинята. Било с надеждата един ден да си върне херцогството Валанс. Било най-малкото с надеждата да го види паднало в ръцете на господари които да са по-благосклонни към алгерските интереси. Форланд прецени, че за него беше време да се оттегли. Поздрави и дискретно напусна стаята на Енцио. Но в коридора чу Алисия, която го викаше, докато го настигаше. Графе, той се обърна. Госпожо, тя се приближи, развълнувана и леко задъхана. Светлината нахлуваше през високите прозорци, гледащи към градина на първия етаж бяха сами, като се изключат на колцината стражи, които пазеха вратата на Енцио в края на коридора и не можеха да ги чуят. «Графе, аз!» – подбираше думите си. «Благодаря, графе! Благодаря, че спасихте живота на Енцио! Моля ви! Всеки аз горнски рицар щеше да постъпи като мен, което с нищо не намалява заслугите ви, нито моята признателност!» Как бих могла да ви се отблагодаря, Графе, той се замисли. Не иска и нищо, каза си на ум, но разкъсван между дълга си и зараждащите се чувства, които отказваше да признае, почувства как губи сили пред кехлибарените очи на Алисия и поиска единственото нещо, което можеше да си представи, без да нарушава твърде много честа и условностите. Ако, ако искате, когато сме сами и само когато сме сами, наричайте ме с малкото ми име. Тя се усмихна на този толкова свенлив, издържан мъж и сякаш двамата размениха целувка. «Съгласна съм, Брендъл. А за вас ще бъда Алисия. Когато сме сами, тази вечер беше последния бал. Той беше най-хубавият и най-изисканият. Беше в двореца на принцовете, под изрисуваните тавани на големите салони, отворени към терасите и градините, където бяха опънати големи бели тенти. Всичко блестеше» златните съдове, кристалът, на светлината на стотиците запалени свещи, бижутата на дамите, шевиците на роклите и мъжките костюми. И голямата мъглевина сякаш изкреше, бяла и чиста на фона на мастилено синьо небе. Цялата сармска и валансънска аристокрация присъстваше на празника, както и цялата богата едра буржуазия. И посланиците, и дамите и владетелите дошли от съседните илерийски страни. За да отговорят на очакванията им, десетки слуги работеха усърдно, за да бъдат удовлетворени, бяха сервирани най-отбрани ястия и вина. Присъстващите пиеха, разговаряха, шегуваха се, смееха се или танцуваха. Оркестърът свиреше само увлекателни и весели, танцови и песенни мелодии. След на успешното покушение срещу Енцио, за момент Херцогът бе помислил да отложи бала. Но това беше немислимо, нещо, в което съпругата му лесно го убеди. Трябваше да се държат, сякаш нищо не е станало, да покажат сила и спокойствие, да дадат най-хубавия бал и да покажат, че Лоранс бяха новите господари на Валанс. Впрочем, никой нищо не знаеше за тази засада, като се изключат тези, които я бяха поръчали. Да го признаят публично означаваше да окажат прекалено голяма чест на спада. Не, официално Енцио беше ранен от рок, докато смело участвал в надбягването с Торани. Тази история беше изцяло в негова прослава и в прослава на Лоранс. Колкото до противниците, те би трябвало прекрасно да знаят какво да очакват, а дворецът на принцовете беше усилено охраняван. За какво мислиш? Попита Елин, като отиде при Елисия с чаша вино в ръка. За нищо излага Алисия. Ейлин не знаеше абсолютно нищо за опита за покушение над Енцио и така трябваше да си остане. По този въпрос херцогинята беше съвършено ясна, и очи в очи беше поискала от дъщеря си да запази всичко в тайна. Алисия беше обещала. Ейлин беше най-добрата и приятелка, но също така беше дъщеря на херцог Диофелн и умела интригантка. И ако верността и обичтаи към Алисия бяха искрени, беше невъзможно те да бъдат измерени. Самата тя несъмнено не можеше да го направи. Наистина ли? Настоя Елин. Наистина. Изпълнена с подозрение, тя проследи погледа на Алисия и се заблуди. В съседния салон Енцио разговаряше за обиколен от неколци на благородници и чаровни госпожици, които виждаха единствено него. Стоеше прав, подпрян на един бастун. Не се тревожи, каза Елин. Енцио е силен. Нужен е повече от един удар срок, за да го повали. А и защо му беше да иде да бяга пред тези турани? За да се прави на горд, на красив. Понякога мъжете са такива идиоти. Алисия се усмихна. Права си, възкликна тя, след което открадна чашата на приятелката си и с празния на един дъх, остави я където и падне и поглед хвана ръката й. Ела, каза тя весело. Изненадана, но очарована, Елин се остави да я повлече. Къде отиваме? Да танцуваме! Да танцуваме! Оркестърът, който свиреше на терасата, тък му беше започнал кадрил. Лесно си намериха двама кавалери, други две двойки и с тях танцуваха сложен кадрил, като двойките непрестанно се разделяха и събираха в зависимост от стъпките, кръговете и фигурите. След кадрила Алисия поиска да продължи да танцува. Последваха Бранла, волта, вестфалски танц и накрая един бърз и весел, който Алисия танцува с Денерио и когато завърши, беше задъхана и доволна. Чашата на Ейлин не беше първата за тази вечер. Беше изпила няколко преди това и се чувстваше добре. Сякаш се беше освободила от огромна тежест. Ама какво ти става? Очуди се Ейлин, като последва Алисия на терасата. Опряна на един парапет, Алисия си пое дълбоко въздух с удоволствие. Струва ми се, каза тя, че отново започвам да се чувствам щастлива. Ти си пияна? Малко. Но не е това. То не виното ме прави щастлива, а по-скоро това, че благодарение на него си позволявам отново да бъда щастлива. Щастлива. Разбираш ли? Да, разбирам. И се радвам. Ейлин беше искрена и се усмихваше. Те се прегърнаха нежно и останаха така, докато Алисия забеляза един прислужник, който чакаше и се отдръпна от Ейлин. Като видя, че най-накрая е забелязан, прислужникът пристъпи напред и подаде малка бележка, сложена върху поднос. Ейлин на шега го грабна. Тази бележка е за мен, каза Алисия. Много пък знаеш, забавляваше се Ейлин. Само да му погледнеш физиономията, отвърна Алисия. Като посочи прислужника. Той наистина трудно сдържаше притеснението си. Благодаря, каза му Ейлин. Можете да вървите. Тъй като Алисия го беше успокоила с поглед, прислужникът си тръгна, докато Ейлин разглеждаше бележката. Наистина, каза тя, като я подаде на приятелката си престорено начумерена. За тебе, и като продължи да играе с очи, вдигнати към небето и показалец, сложен на красивите си устни, добави. Питам се от кого ли би могла да е тази бележка. Алисия разгъна бележката и я прочете. Е, нетърпеливо попита Ейлин. Някой ми определя среща. Кой? Форланд? Не зная. Какво? Не зная. Няма подпис. Още по-добре. Погледни ти, което Ейлин направи след като взе бележката. Малката тераса на кулата на птиците, прочете тя. Полунощ. Ужасно романтично. Но наистина няма подпис. Тогава с крайчеца на окото си Елисия видя, че Елда ги наблюдава от един прозорец. Елда ни гледа, каза тя. Задръж бележката. Служи я в ръкава си, сякаш е твоя. В моя ръкав. Въздъхна Елин и завъртя очи, като пъхна бележката в корсета си. Ще отидеш ли? Мислиш ли, че е Форланд? Ейлин вдигна рамене? Кой друг? Не, че искам да те засегна, разбира се, Ейлин се замисли. Форланд се беше държал повече от дискретно през цялата вечер. Дори на Алисия и се стори, че я е отбягва, и тя си беше казала, че той навярно е съжалил бързо за краткия миг на близост, който бяха споделили в коридора на покоите на Енцио. Но кой друг, както каза Ейлин, кой друг освен него можеше да си позволи дързостта да, да й предложи тайна среща? Е, настоя Ейлин, която най-много от всичко обичаше да наблюдава от първия ред някоя любовна интрига. Ще отидеш ли? Тя отиде, сърцето й биеше до пръсване и се чувстваше по-жива от когато и да било. Кулата на птиците приютяваше пойните птици на двореца. Намираше се на спокойно място, отдалечено от бала, музиката и смеховете, които тук се смесваха в еднообразен шум под голямата мъглевина. Удари полунощ, когато Алисия излезе на малката тераса, където някой я чакаше. Някой. Но кой? Не беше престанала да си повтаря каква лудост беше да отида на среща с големия син на херцог да Ансгорн, чиято съпруга скоро щеше да бъде. И сега, едва сега си даваше сметка, че тази среща може и да е клопка. Начин да я привлекат на страна, далеч от стражите и часовите. Баща й беше казал, че тя не е цел за спада. Но именно поради това не беше ли още по-уязвима, понеже никой не мислеше, че действително е заплашена. А херцогът не беше ли признал, че ще се чувства напълно спокоен, едва когато тя бъдеше далеч в Ансгорн, изведнъж и обзе страх. Видя се изгубена, заобиколена от сенки, там, където единствена Ейлин знаеше къде се намира. Трябваше да откаже, да избяга. Но в този момент избухна първата ракета от Фойерверките, която я накара да подскочи и прогони сенките от терасата. Алисия видя силует, който вървеше към нея. Силует на мъж. Брендъл, каза тя. Когато бъдем сами, аз съм, каза мъжът, докато на тях избухваха сини и червени звезди. Алисия позна гласа, без да може да повярва позна силуета му. Аз съм Лис. Съжалявам. Стоеше пред нея. Беше Лорн. Втора част. Пролета на 1548 година. Планините на Аргор. Нищо, освен забравата в смърта, не би могло да предпази един мъж от най-яростния сред враговете му. Хроники и книга за рицаря с мече. Мъжът носеше тъмен вуал, завързан като превръзка на очите му. За миг застана неподвижен, си спънато тяло, после се гмурна в езерото от височината на водопада, изчезна за една дълга минута и се показа по-нататък, в страни от разпенените води и водовъртежите. Преди това, както всяка сутрин, откакто беше възобновил тренировките си, той беше станал на зазоряване, за да бяга с равномерна крачка по стръмните пътеки, сам, погълнат от усилието си, облечен в ризница от метални хълки и кожа с меч, вързан на гърба му. Сега плуваше с силни, равномерни движения, които го изтласкваха напред, без да бърза. Пореше спокойните, чисти води на планинско езеро, в което се отразяха слънцето, скалисти хребети и заснежени върхове. Чуваше се само вятърът, шумовете от водопада, понякога далечният крясък на змей. Но сякаш душата му не живееше в това диво и величествено място. Тук мъжът можеше да бъде и първият човек на света. Или последният, казваше се Лорн Аскариан и вече беше умирал няколко пъти. Първия път в тъмниците и мрака на Далрот, където тъмнината почти беше унищожила душата му. Втория път в ослепителната пещ на една жерава. Онази вечер го чакаха убийци. С лица, скрити зад кожени маски, те го бяха обездвижили с отровен меч, бяха заковали ръцете му за една пейка и го бяха оставили агонизиращ в неговата подпалена черна кула. Имаше късмет, че можаха да му се притекат на помощ, а после да го лекуват. Но в продължение на дълги дни беше повече мъртъв, отколкото жив и неспособен да говори. Близките му се страхуваха, че никога няма да се възстанови, страхуваха се и, че няма да могат да го защитят, ако враговете му се върнеха така трябваше да умре още веднъж, а ковчегът му, пълен с камъни, да бъде положен в земята, докато самият той беше отнесен далеч от Ориал в най-голяма тайна. Нямаше никакъв спомен от пътуването. Когато най-сетне се изтръгна от дълъг, много дълъг кошмар, осеян с нетърпими страдания и гримасничещи маски, една зимна вечер той се събуди и научи, че е Фаргор. Три месеца по-късно все още беше там и съвсем жив. Лорн заобиколи с плуване острова в средата на езерото, после заплува към дървото, под което беше оставил нещата си. Стъпи на земята веднага, щом под краката му се появи почва и като вървеше напред, до кръста вода, се протегна, опъна косите си назад и развърза превръзката, която пазаше очите му от слънцето. Беше гол, от него се стичаше вода, гърдите му бяха нашарени с белези, чийто рисунък напомняше корените на дърво, корени, които тръгваха от сърцето, ставаха все по-тънки, разделяха се, минаваха по едното му рамо и покриваха левия му хълбук, като покриваха гърба му с дребни разклонения. Тези белези се дължаха на тъмнината. Нямаше ги, когато се върна от Дълрот. Беше ги открил, след като се събуди Фаргор и не му трябваше много време, за да разбере какво означаваха. Лорн излезе от водата, като разкършваше раменете си и изпитваше болка, облечен само в ленени панталони, които залепнаха по бедрата му. Той седна кръстато на една плоска скала и зачака с затворени очи да изсъхне на слънцето. Чувстваше се добре, макар че споменът за болката измъчваше лявата му ръка. Беше белязаната му ръка, тази, която след Дърут носеше печат от червен камък, вдълбан в плата. Печатът все така показваше старинната, проклета рона на тъмнината, но камъкът се беше разбил от пирона, който беше минал през него. Лорн си спомняше ужасната болка, много по-страшна от болката, която усети, когато палачите заковаха дясната му ръка. Тогава му се струваше, че огнен език се издига от лявата му ръка, като топи всичките му кости, обхваща рамото му и разяжда тила му чак до темето. За малко щеше да изпадне в несвяст и единствено яроста. Единствено гневът, роденото мразата, му беше позволил да издържи. Благодарение на това бе могъл да види как заколват Дарил, беше почувствал на устните си целувката на началника им и изоставен безпомощен в една обзета от пламъци, Кула беше имал времето да разбере, че ще загине изгорен жив. Докато чу един познат глас да го вика, глас който все още можеше да чуе сред стенанията и яростното пръщене на пожара. Лорн! Лорн, тук ли си? Задуха студен вятър и Лорн почувства сякаш хиляди иглички се забиват в голата му, все още мокра кожа. Остана съвършено неподвижен, съсредоточен в дишането си, в необятността, която го заобикаляше и в тази сила, която трябваше да овладее, която чувстваше как се блъска в него, следвайки ритъма на сърцето му. Накрая отвори очи. Времето беше хубаво. Беше пролет, но често зимата се задържаше по-дълго в високите планини на Аргор. Лорн трябваше да се облече и да се раздвижи, ако не искаше студът да го победи. А и беше време да се връща. Лорн нахлузи черните си панталони, ризата и бутушите си. Сгъна кожената си ризница в един вързоп, в който пъхна и мече си, заедно с ножницата и завърза всичко с колана си с присвити клепачи огледа пейзажа наоколо със странното предчувствие, че преди да се върне отново тук, ще мине много време, а може би никога. Тогава различи силуета на Ярас, който стоеше на една височина, недостижима от към езерото, и му направи широк знак, на който съгледвачът отговори. Заслепен от слънцето, което мъчеше до смърт разноцветните му очи, Лорн трябваше да сложи очилата си с опушени стъкла. После хвърли вързопа на едното си рамо и тръгна енергично. Намери Ерас, който го чакаше на завоя на един път, седнал върху голям камък. На рамото му висеше чанта за дивеч, на кръста му беше запасан меч и той поправяше механизма на арбалета си. Беше едно ок и на врата си имаше грозен белек от времето, когато го бяха помислили за мъртъв и го бяха оставили в сивите степи в края на самоубийствена военна експедиция. По това време служеше като съгледвач в армията на Вестфалт и беше оцелял благодарение на притъпеното острие. Разхождаш ли се? Попита Лорн с лека ирония. Ловувах. Чантата ти ми се струва доста празна. Нямах късмет, каза я раз, като сложи стрела в арбалета. Случва се. Аз се прибирам, а ти? Аз също. Тръгнаха заедно по пътя. Тук нищо не рискувам, каза Лорн по някое време. Това не е толкова сигурно, каза Ярас, като продължаваше да наблюдава околностите. Всички ме мислят за мъртъв, Ярас. Съгледвачът вдигна рамене. Нямаше желание да аргументира убеждението си, но и нямаше да го промени. Лорн се усмихна. Ярас внезапно вдигна арбалета на рамото си и уби един заек на сто крачки от тях. Като цяло замъкът представляваше огромна главна кула, заобиколена от крепост на стенат с бойници разположен на скалист, остър връх, до който се стигаше по стръмна пътека, виеща се по склона на планината, той можеше да подслони един гарнизон и, ако е необходимо, да послужи за убежище на жителите на уределите съседни села. Командваше няколко от съгледваческите кули, които от левга на левга, от хребет на хребет отграничаваха графство Аргор и наблюдаваха набезите на гелските племена. Именно тук, в тази отдалечена долина, Недостъпна в продължение на седмици през зимата, поради снеговете, затварящи прохода, беше скрит и лекуван Лорн. Като минаха по подвижния мост, Лорн и Ерас с изненада видяха Орвен, който разговаряше на двора с Логан. Също като Ерас, Логан беше един от първите черни гвардейци, които Лорн прие. Мълчалив и издържан, той беше елитен наемник, спазващ кодекса на желязото, както свидетелстваше Белега направен с нагорещено желязо на дясната му китка. Колкото до Орвен, той беше рицар с побелели коси и потъмняла от слънцето кожа, който вярно служеше като съветник на граф Теожен Да Аргор от над 25 години. Сир Орвен, възкликна Лорн. Как сте? Прегърнаха се, като върху стари крака, отвърна Орвен. Но имам само тези. Радвам се да ви видя отново, Орвен. Аз също. Особено като ви намирам в добра форма. Трудно ми е да повярвам, че... че не съм умрял тази зима. В известен смисъл. Да, за последен път се бяха видели, когато Лорн дискретно беше напуснал замъка на графда Аргор, където беше останал достатъчно дълго, понеже трябваше да лежи. Когато си тръгна, животът му вече не беше в опасност. Но все още беше твърде слаб и куцаше, така че нищо не позволяваше да се мисли, че възстановяването му ще е толкова бързо. Това е. Чудо, добави Орвен. Изглеждаше доволен, но като че ли не можеше да повярва. Орвен беше ветеран от многобройни битки. Беше видял много мъртви, осъкатени и ранени. Така че знаеше, че това възстановяване на Лорн беше цяло чудо, необикновено. Ненормално. Смутен. Той се помъчи да види очите на Лорн, но в тъмните стъкла на очилата видя само собствения си размит и деформиран образ. Ако това ви успокоява, каза Лорн тихо, все още имам жестоки болки, които ме държат буден по цяла нощ, което е върховно лекарство против кошмарите. Това трябваше да прозвучи като шега и Орвен се принуди да го приеме като такава. Но тонът не беше шеговит. Напротив, Лорн изглеждаше страховито и дори заплашително, но само за миг, така че Орвен се усъмни в себе си и не знаеше какво да мисли. Забелязвайки изведнъж, че имаше не един, а два оседлани коня, вързани на входа на кулата, Лорн се обърна и, разцъфнал целият в усмивка, видя на Ерис. Не е! Облечена като коняр, тя стоеше на страна, свенлива, нещо, което не беше в нрава й. Тя беше дъщеря на Рейк Варт, който сам беше успял да я отгледа чисто и просто като момче, каквото нямаше. Черните й очи блестяха. Тя се усмихваше, дългата плитка падаше на едното й рамо, беше хубава, въпреки белега на дясната й буза, получен по времето, когато Лорн, Алън и тя прекарваха летата заедно в цитаделата. Тъй като тя се колебаеше, Лорн се престраши и я прегърна. Тя се отпусна в ръцете му и затвори очи пронизана от тръпка, когато той я притисна към себе си. Не, прошепна той. Ако знаеш колко ми е приятно да те видя. На мен също, отвърна тя развълнувано. Като я пусна от прегръдката си, той хвана ръцете й, облечени в ръкавици. А ръцете ти? Попита той. Тя ги издърпа. Добре са, каза тя. Скоро нищо няма да личи. Наистина ли? Много добре, и като се отдръпна от нея, Лорн попита. Но всъщност какво ви води на сам вас двамата? Графът пристига, обясни Орвен. Имаме преднина само от няколко часа. Лорн! Лорн, тук ли си? Лорн си спомняше какво беше почувствал, когато чу, че някой го вика сред грохота и пукането на огъня. Въпреки болката в обезкървените си крайници, се почувства така, Сякаш му бяха вдъхнали нови сили за живот и му бяха върнали надеждата. Задушаваше се сред пламтящата горещина, седеше на земята с разперени ръце и изпънати до болка рамене, с приковани длани към пейката, на която беше опрян. Пламъците вече стигаха до краката му. Лорн, отговори, тук ли си? Смъка беше повдигнал глава. И макар, че очите му бяха пълни със сълзи, беше успял да различи слаб силует след пламъците и дима. Отново можеше да мърда. Малко. Въздействието на отровата намаляваше, но беше изчерпал последните си сили, докато се опитваше, напразно, да се освободи. Дали можеше да извика? Беше опитал и отначало се чу само някакъв стържещ звук. После опита отново и този път се чуда казва ТА Тук и после по-силно беше се изтощил напълно, докато повтори: Тук. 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 Съм. Тогава на Ерис се беше спуснала към него, като беше минала през разкъсваща огнена завеса, а в това време покриват вече започваше да се срутва около тях. Господи. Лорн, но кой? После Клещи трябва ти. ти. Клещи, какви клещи? Къде? ковачницата. Навън. Бързо, при тези думи Лорн беше изгубил съзнание. Когато граф Теожен да Аргор пристигна, Лорн го посрещна на двора. Висок, тежък, Теожен обаче с лекота слезе от седлото. С него идваха три марицари, сред които Лестер и Гаралт. Лорн ценеше Гаралт, но никак не харесваше Дориен Дио Лестер. Яхнал муле, натоварено с ловджийски чанти и колове, Третият мъж беше стар коняр, чието име Лорн не знаеше, но си спомняше, че постоянно го беше виждал в Каларин, замъка на графа. Теожен прокара широката си ръка по голото си теме и широко се усмихна, като видя Лорн. Беше облечен в бойна ризница и тежки бутуши, на кръста му висеше меч. Все така впечатляващ, прословутият му боздоган сперки се спускаше от седлото. Той никога не се разделяше с него. Графе. Рицарю, Телжен сложи ръце на раманете на Лорн и го се вгледа в него. Добре, каза като на себе си. Добре, без излишни превземки, той сякаш разглеждаше с задоволство творба, която беше създал или купил след дълго чакане. Малко оставаше да накара Лорн да се завърти около себе си. Но погледът му беше повече от приятелски. Беше бащински и щастлив. Сигурно сте жадни и гладни, каза Лорн. Влизайте. Масата вече е сложена. Ето това е приказка. Възкликна Теожин. Но преди всичко, като се извърна леко, той извика. Салвен! Старият коняр притича и му подаде една кожена чанта. Графът отвори чантата и извади от нея запечатано писмо, което подаде на Лорн. Пристигна преди три дни. За вас! Лорн разгледа писмото и позна печата от черен восък на върховния крал. После невъзмутимо го пъхна в ръкава си. Няма ли да го прочетете? Учуди се Теожен. Може би по-късно. Сега да идем да закусим. Лорн покани графа да влезе, размениха потупване с Гаралт, кимна с глава на Лестер. Конярят се зае с конете. Докато се хранеха, Теожен, естествено, зае почетното място. Лорн беше седнал от дясната му страна и почти през цялото време разговаряха заедно. Откъснат от света, Лорн се оказа жаден да узнае какво се беше случило във Върховното кралство от миналата есен до сега. Така научи, че кралица Селиан, благодарение на новата си популярност, беше поискала полагането на клетва на празника на свети Аргиус да бъде отправено към нея. Научи и за кризата, която бе последвала от това и му беше трудно да повярва, че Върховното кралство в момента се готвеше да обсажда Арканте. За щастие, Алан беше упражнил цялата си тежест, за да организира, под закрилата на Ониксовата гвардия, нови преговори, чийто изход скоро щеше да стане ясен. Следователно, има известен шанс за мир, каза Лорн. Да, колкото и нищожен да е. А какво се чува за върховния крал? Теожен помръкна. До нас рядко достигат новини от цитаделата, каза той. Но истината е, че вече се чака само да научим за смъртта на краля. Впрочем, сигурно това е дало на кралицата достатъчно дързост да иска дребните и едрите васали да полагат клетва пред нея. И пак това е накарало някой от тези васали да се подадат на този маскарат. Властта премина в други ръце, рицарю. Властта премина в други ръце. Теожен се разкъсваше между презрението, яроста и примирението. Той беше някогашен боен другар на крал Еркланд II и познаваше славните му военни години. Беше и верен, и лоялен слуга на Върховното кралство, поради което кралицата го беше отстранила. Завърнал се в своите скъпи планини Фаргор, той се чувстваше остарял и безпомощно наблюдаваше необратимия упадък. Безпокоя ли те? Попитана е, като подаде глава през открехнатата врата. Лорн беше седнал на перваза на един прозорец, облегнат на камъка, със свито коляно. Погледът му се рееше някъде далеч, беше се замислил и нищо не виждаше. Извърна глава към нея и се усмихна. Никога. Влизай. Беше в средата на следобеда. Нея влезе, затвори вратата зад себе си и се опря на нея, сякаш се страхуваше да се приближи повече до Лорн. Орвен е прав, каза тя. Ти изглеждаш в отлична форма. Така е. В Каларин не можеше да вървиш без бастун. И трудно можеше да направиш повече от 10 крачки в стаята ти. Каларин беше името на замъка на граф да Аргор, където не е беше останала, след като Лорн замина. Преди това на практика не се беше отделяла от него, след като му спаси живота. Тъй като за малко не го изгуби, не можеше да търпи да бъде разделена от него. Винаги бе била тайно влюбена в него и беше убедена, че ако я няма, на него веднага ще му се случи нещастие. Този неразумен страх я беше измъчвал през дните и нощите след пожара до такава степен, че се съгласяваше да излезе от стаята на Лорн само когато идваше Алисия. После се беше вразумила. Или по-скоро се беше примирила, като разбра, че баща й е вече много се безпокои за нея. Освен това, знаеше, че Лорн не я обича. Във всеки случай, не както тя би искала. За мен се грижиха и ме лекуваха много добре, обясни Лорн с намерението да успокои нея. Освен това, тренирах всеки ден, което беше вярно, но не беше цялата истина. Не е кимна. Добре, каза тя, преди да забележи, че Лорн държи писмото от Върховния крал то си беше все така запечатано. Още ли не си го прочел? Очуди се не е. Безсмислено е. Така ли? Няма нужда да го отварям, за да разбера какво пише. Повикване. Какво друго искаш да бъде? Не зная. Ето, каза той, като и подаде писмото. Виж сама, тя се поколеба, после пристъпи напред, за да вземе кралското писмо и го отвори, не без известно вълнение като щупи восъчния печат. «Прав си», каза, докато очите й минаваха по редовете. Върховният крал те вика. «Трябва да отидеш в цитаделата». Лорн отново се беше обърнал към прозореца и към най-далечните хребети, които можеше да различи през лошите стъкла. «Какво ти казах?» Каза той уморено. «Кралят». «Той?» «Те нарича синко?» «Да, понякога му се случва». След което Лорн потъна в дълбоко мълчание. Малко преди свечеряване Лестер видя как Лорн разговаряше с Логан, после яхна един оседлан кон и потегли в галоп. Заинтригуван, той отиде при бившия наемник в уражейната зала и го попита: Лорн, заминали ли? Логан тък му беше свалил връхната си дреха и навиваше ръкавите на ризата си. Да, каза той. Лестер забеляза белега на дясната му китка. Той означаваше, че Логан се беше заклел да почита кодекса на желязото, който уреждаше правата и задълженията на наемниците. Наемниците на кодекса на желязото образуваха братство. Бяха лоялни, компетентни и винаги спазваха поетите обещания. Имаха свои собствени закони и собствени тайни правила. Ако някой от тях бъдеше предаден, той знаеше, че ще бъде отмъстен. Ако обаче той извършеше предателство, тогава събратята му по оръжие поемаха задължението да го съдят и да го накажат според грешката или престъплението му. «Знаете ли къде?» – попита Лестер. Логан издърпа своите остриета близначки от ножниците им и ги завъртя, като отиде в центъра на залата, за да си раздвижи китките. Зае отбранителна позиция. Лорн ще се върне утре, каза той. Извинете ме. И започна да се упражнява. Колибата се гушеше в една гънка на ливадата, на завет от вятъра, недалеч от изворче с бистра вода. Майрен беше облякла палтото си и се готвеше да иде да бере билки, когато чу коня. Спокойно остави турбата си на старата дървена маса, взе един кухненски нож и излезе на прага, като криеше оръжието зад гърба си. Беше почти тъмно. Лорн идваше по пътеката и държеше коня си за юздата. «Добър вечер», каза той. Добър вечер, рицарю. Като не се мъчеше повече да крие ножа, Майрен се върна в колибата и остави вратата от крехната. Лорн върза коня си и я последва. Когато влезе, тя тък му събличаше палтото си. Излизахте ли? Нищо важно. Вечеря е ли сте? Имам ръго, ако искате. Малка тенджерка стоеше на топло на края на камината, близо до горящия огън, който беше единственото осветление в колибата, състояща се от една единствена стая, изпълнена с сенки, в която се носеше мирис на дърво, земя и влажна слама. В дъното кремава завеса скриваше наполовина едно тясно легло. «С удоволствие!» – каза Лорн. «Гладен съм!» – махна очилата си, които вече не му трябваха, откачи мече си от колана и седна. Тя му сипа в една дървена паница и мълчаливо го наблюдаваше как яде. Беше красива и млада, очите й бяха светло-сини, а къдравите й коси – черни. Но в погледа й се тееше мъдрост, която идва само с опита, изпитанията и многото смърт. Майрен беше вещица. Тя познаваше растенията, отварите и обредите. Познаваше и тъмнината и също като лор носеше нейния белег, само че беше родена с него Камъкът на нейния печат беше сив и беше вдълбан в кожата й, зад дясното ухо, скрит от косата. Което не го правеше по-малко белек на тъмнината и другаде, не физическите места на планините на Аргор, сигурно щяха да я изгорят на клада. Тук се страхуваха от нея, но я уважаваха. Или поне докато в долината не се появеше някой проповедник на дракона крал. «Благодаря», каза Лорн, като остави лъжицата си в паничката познаваше Майрен от една година. Тя беше сред жените, които гелтските войни бяха отвлекли и които Лорн и Неколци на други, водени от граф Да Аргор, бяха освободили в края на кървава експедиция. Тъй като беше наясно с болестта, от която той страдаше тогава заради тъмнината, тя му беше помогнала да преодолее една криза една вечер в бивака по пътя на връщане към Каларин. След това една сутрин беше заминала, отнасяйки своята загадъчност и остави Лорн странно самотен. «Ще я видите, ако сивият дракон го пожелая», му бе казал тогава ожен. Майрен стана, за да иде да сложи паницата на Лорн в една кофа с вода. «Как се чувствате?» попита тя, като се върна и седна отново до масата. «Добре, покажете ми». Той свали ризницата и повдигна ризата си. После на светлината на огъня, тя разгледа жилките, които тръгваха от сърцето на Лорн и се простираха върху рамото и хълбука му. Потърка някой свърха на пръстите си и каза. Престана ли са да нарастват? Да, и на мен така ми се струва. Това е добре. Остави го да се облече сам и поднесе две чаши с медено вино. Чукнаха се, след като Лорн облече и ризницата си. Заминавам утре, каза той, след като отпи една глътка. Върховният крал ме вика при себе си. Тя го погледна. И вие заминавате, за да отговорите на неговото повикване, той се усмихна, без наистина да се очуди, че тя беше отгатнала, че той си беше помислил да си тръгне, но не за да отиде в цитаделата. Наистина нямам избор, нали? И той, като тя не отговаряше, добави. Няма да остана до края на дните си тук. Сега, когато си върнах силите, мога да се възползвам от моята смърт, за да си отмъстя. На кого? На онези, които ви предадоха на времето. Не! Тя ги познавам и те нищо не губят, ако почакат. Сега ще си отмъстя на тези, които поръчаха убийството ми. Може би са едни и същи. Лорн се намръщи. Съмнявам се. Знаеше, че дължеше на Ирелис, организацията, чийто информатор беше и която сега беше ръководена от Херцог Диофелн. Това, че беше обвинен в предателство и изпратен в Дълрот. Но не я смяташе за способна да наеме убийци, за да го унищожи. Кралицата? Предложи Майрен. Може би да. Убийството напълно отговаря на нрава на тая никаквица. Или Нергард. Да, съгласи се Лорн. Или Нергард. Замисли се. Унижена от поражението си Фангборн, черната хидра имаше всички основания да мрази Лорн до степен да поиска да го убие. Възможно беше, но в такъв случай Лорн нямаше как да получи справедливост. Как да си отмъсти на едно от пете кралства и на божествения дракон, който заемаше престола му? Майрен отпи малко вино и каза, «Пазете се от тъмнината! Вече нямам кризи! Може да започнат отново!» Особено в близост до силен източник на тъмнина. Мислех, че вече тъмнината ме закриля. Не е толкова просто. Лорн въздъхна. Зная, каза той. Майрен допи чашата си и стана. Прекарайте нощта тук, рицарю. Вие имате само едно легло. Да, но имам желание за мъж. Тя отиде до леглото си и като развърза роклята си, остави я да падне на земята, прекрачи я и изчезна гола зад завесата. Тръгнаха на другия ден сутринта. Лорн, Орвен и нае е поеха по пътя за Каларин а Логан и Ерас се запътиха към Уриел, където трябваше да чакат Лорн тайно да дойде при тях. В Каларин Лорн се възползва за няколко дни от гостоприемството на граф Да Аргор. Но не можеше да остане, без да поеме риска да бъде разпознат. Една нощ на най-високата кула на замъка той си взе с богом с граф Да Аргор, целуна на е, която сдържаше сълзите си и въседна змея, който Орвен държеше за юздите. Тък му щеше да излети, когато един коняр дойде тичешком и подаде продълговат пакет на Телжен. Тогава Лорн видя, че графът му прави знак и се приближи. Лорн чакаше. Телжен разви обвивката и се показа дръжката на меч, после подаде пакета на Лорн. «Вашият меч», каза той силно, за да надвика свистенето на вятъра. Бил е намерен в пепелищата на черната кула. Ще видите като нов е. Лорн безпогрешно позна ръкохватката, едновременно здрава и изящна, на меча, който му бе подарила майка му. Трябваше да устои на изкушението да го извади от ножницата. Но как? изумено попита той. Принц Алдеран я намерил. Беше тъжна гледка и острието му беше изкривено, но е нужно повече от пожар, за да се унищожи добрата сканска стомана, нали така? При случай, идете да благодарите на стария ковач който я възстанови. Той се оттегли и живее почти като отшелник в планините, но за вашия меч се съгласи да запали още веднъж пеща на своята ковачница. Теожен завърза здраво меча за седлото на Лорн. Не зная как да ви се отблагодаря, графе. Моля ви, рицарю. От моя страна аз се радвам, че той се върна на време, защото, както видяхте, за малко щяхте да се разминете. Хайде! По пътен вятър! Лорн направи кръг в небето под голямата мъглявина за последен поздрав и потегли на юг към закрилящите планини и цитаделата, където го чакаше върховният крал. Пролета на 1548 г. Събранието на Ирканс Сред пазителите, съставляващи събранието на Ирканс, съперничеството между Третия и Седмия беше отдавнашно и непреклонно, каквато и да бе причината за него. И сто пъти единият си мислеше, че е победил другия. И сто пъти другият намираше причина да си върне. Хроники, книга на тайните. Звездата на рицаря с меча продължава все така да блести и с все същия мрачен блясък, каза първият пазител. Но онзи, който носеше името Лорн Аскариан, загина, продължи четвъртият. Следователно, той не е бил рицарят с меча, каза третият пазител. Кой може сега да се съмнява в това? Река може да излезе от леглото си, каза седмият пазител. Може би плановете на сивия дракон са се променили и... Достатъчно, прекъсна първият спокойно и власно. Седмият замълча. Знаеше обаче, че беше прав. Този, който носеше името Лорна Аскариан, беше рицарят с меча по волята на сивия дракон. И ако звездата на рицаря с меча продължаваше да грее след смъртта на носещия името Лорна Аскариан, беше просто защото той все още беше жив. Около голямата каменна маса настана тишина. Ние се заблудихме, каза накрая третият пазител. Зле изтълкувахме звездите и изгрешихме, като сметнахме за необходимо да извадим носещия името Лорн Аскариан от крепостта на мрака. Съдбата на рицаря с меча не беше негова, обади се женският глас на шестия пазител. Но ние пожелахме той да я изпълни, заключи осмият. Осмият говореше рядко и поради това думите му имаха още по-голяма тежест. След него всеки ирканец изрази мнението си, като осъждаше Седмия и хвърляше вината върху него повече или по-малко открито. Третият можеше само да слуша и да тържествува, докато първият ги оставяше да говорят. Повярвахме, че така зачитаме волята на съдбата, каза Деветата пазителка. Това беше грешката ни. Седмия пазител се сдържаше. Гневен, че не може нито да се защити, нито да възрази. Но както знаеше, че братята и сестрите му грешат, така също знаеше, че не може да ги накара да чуят доводите му. Те си мислеха, че той отказва да си признае грешката. Обвиняваха го, че се е оставил да го заслепи гордостта му. Третият наистина се беше постарал добре. Тази грешка доведе ли до тежки последици? Попита четвъртият. Как би могло да е другояче? Иронично подхвърли третият. Затова намеси се първият, още нищо не знаем. Да изчакаме и да наблюдаваме. А ако се окаже, че по наша вина изпълнението на съдбата е било възпрепятствано, настоя третият. В такъв случай, отвърна първият пазител, ще трябва да вземем всички необходими мерки. Ново мълчание. Следователно, този, който се нарича Алдеран Диолангър, Ерицарят с меча, каза деветата пазителка след малко. Наистина всичко ни кара да повярваме, че е така, потвърди първият. И винаги е било. Добре, така да е. Но ако именуваният Алдеран Диолангър е рицарят с меча, а не черният принц, който се появява, кой тогава е черният принц? Никой не отговори и седмият остави събранието да се губи в напразни догадки. Знаеше, че най-добрият от неговите пратеници беше открил следите на именуващия селор Лорна Скариан, така че на него не му оставаше друго, освен да чака, преди да разкрие истината. Третият нямаше да се съвземе, а другите щяха да побързат заблудите им да бъдат забравени. Тогава властта, която седмият упражняваше на тирканците, щеше да е сравнима с смущението им и дълго време никой нямаше да си помисли да му се противопостави. Пролета на 1548 година. Закрилящите планини. Там, в крепост, обладана от смъртта, един агонизиращ крал, за когото казваха, че Прокълнат чакаше един рицар, който, надяваше се, той, щеше да му помогне да спаси душата и кралството си. Хроники книга на легендите: Лорни измина за една седмица 120-те лангрийски левги, които го отделяха от закрилящите планини. На кон щеше да му отнеме два пъти повече време, при условие, че всеки ден сменяше коня и почти не преставаше да язди. Яки и сигурни, змейовете, които се отглеждаха в Аргор, се смятаха за най-добри в света. И справо! Въпреки умората и студа, този, който граф Теожен повари на Лорн, нито веднъж не изпрахтя недоволно. Когато пристигна в закрилящите планини, Лорн трябваше да намали скоростта и да лети по-ниско за да не се изгуби. Следваше долини, които ставаха все по-тесни, премина все по-високи клисури. Първата нощ прекара в една разрушена наблюдателна кула. Следващата нощ се подслони в друга кула в началото на един проход, която беше в по-добро състояние, но все така пуста. Никой вече не наблюдаваше, нито пък бранеше планините, където на времето първият върховен крал се беше оттеглил с последните си отряди, за да даде отпор на дракона на сянката и забравата. Героичните времена на войните на мрака бяха далеч. Пет века бяха минали. Днес светът вече не беше заплашен от разрушение. Драконите на ада бяха победени, а божествените дракони, макар че оставаха почитани, вече не царуваха на Тимелор, с изключение на черната хидра Фиргард, но Върховното кралство беше в упадък. И независимо, че крал Еркланд II все още живееше в цитаделата, построена от славния му дядо, той беше само един умиращ старец, неспособен да царува и заобиколен от стотината членове на своята сива гвардия. Казваха, че тази дълга агония се дължи на голямото зло. Според една легенда, записана в хрониките, то поразяваше кралете и извършили ужасна грешка. Жестоко престъпление. Светотатство – водещо до изпълнението на съдбата. Но тази грешка, каквато и да беше, се отразяваше върху Върховното кралство. Докато не бъдеше поправена, тя щеше да бъде причината за страданията на Върховния крал, но и за размириците в кралството. На третия ден Лорн стигна до края на своето пътуване. Сред остри скали, все по-голи, по-високи и по-близки. Той прелетя над няколко крепостни стени, преди да стигне до цитаделата и да кацне на една тераса на Кралския дворец. Тя беше отчасти издълбана в скалата, на която се опираше крепостта. Извисяваше се над останалата част от цитаделата, чието укрепени квартали преминаваха в градини, стигащи до първата крепостна стена. Лорн беше очакван от капитан Норфолд и десетина сиви гвардейци с шлемове, всичките застанали за почест. Скочи от седлото, Погали врата на животното и повари юздите на един змеяр, дошъл да се погрижи за него. «Погрижете се добре! Аргорски, нали?» Каза човекът, като се възхищаваше на змея с поглед на познавач. «Да, и вече 10 дни лети. Великолепен е! Но не се тревожете, добре ще се погрижим за него!» Обеден съм в това. Без да знае как трябва да го разбира, змеярят смръщи вежди, докато гледаше как Лорн се отдалечава и поздравява капитана на Сивата гвардия. «Норфолд, кралят ще ви приеме утре, рицарю. Тези мъже имат заповед да ви придружат до стаята ви. И няма никакво съмнение, че ще я изпълнят безотказно». Норфолд не отвърна. Обърна се и тръгна, без да крие нищо от омразата и презрението, които Лорн му вдъхваше. Върховният крал му беше наредил да посрещне Лорн. Той го беше направил също както щеше да се подчини, ако заповедта беше да ескортира Лорн в територията на гелтите и да го пази на всяка цена. Но това не означаваше, че трябва да го цени, нито дори да се прави, че го цени. Норфолд беше мъж на честа и дълга и сега, когато беше на повече от 50 години, се оказваше съвършено неспособен да прикрива чувствата си. Лорн гледаше как Норфолд се отдалечава и си спомняше със смесица от гняв и горчивина деня, когато трябваше да му предаде мече си. Наистина Лорн беше принадлежал към сивите гвардейци, когато беше осъден, че е издал, за да попречи на подписването му, съдържанието на таен договор между Върховното кралство и Иргард. Норфолд го беше арестували, убеден в неговата вина. От тогава го мразеше. Лорн го знаеше. Норфолт не искаше и да знае, че Лорн беше официално невинен от Върховния крал. Изобщо не го интересуваше, че Върховният крал беше оказал на Лорн честа на абсолютно доверие, като го направи пръв рицар на кралството. И въобще не го интересуваше какво беше направил Лорн за Върховното кралство, откакто се беше върнал. В Лорн Норфолт виждаше само предателя, чието безчестие беше опетнило сивата гвардия, която още тогава той командваше. Ако останеше само до него, Лорн щеше да бъде обесен веднага, щом вината му бе призната. Лорн се обърна към гвардейците, които го чакаха с шлемове на глава, пет черни корони красяха щитовете им. Позна единия от тях. Рилсен, нали? Офицерът потвърди скимане. Добре сте дошли, рицарю. Радвам се да ви видя отново, Рилсен. Мислехме, че сте мъртъв, рицарю. Лош навик. От тук рицарю. Следвам ви. Лорн тръгна редом с Рилсен, ескортиран от останалите гвардейци. Изкачиха се по една стълба, минаха по няколко пусти, тихи коридора, слабо осветени от бойниците, прорязани в стените. Лорн разбра, че го водеха към кулата, в която вече беше настанен по време на първото си посещение миналата година, след като се върна от Далрот. Държа да ви благодаря и да ви поздравя за това, което извършихте в Ангборн, рицарю. И зная, че говоря от името на всички тук. Благодаря, каза Лорн. Но се съмнявам, че Норфолд споделя чувствата ви. Вие се изправихте сам срещу Иргард, за да изпълните волята на Върховния крал. Не бях сам, но без вас сега Ангборн щеше да е Иргардски. Този ден паднаха много стойностни мъже. И хрониките ще запомнят имената им. Лорн си помисли за Дуайн, умрял пред очите му с гърло, пронизано от стрела. Те го заслужават, каза той. После, как е кралят? Попита той, докато завиваха по един коридор. Рилсен се поколеба. Не зная какво да ви кажа, рицарю. Вече цял месец върховният крал държи дори охраната си на страни. Не излиза от покоите си. Само капитан Норфолд, лекарят му, изповедникът му и трима-четирима слуги имат правото да се доближават до него. Пристигнаха. На Лорн му беше отредена същата стая, както последния път и пред вратата чакаше същия двойник. Висок, с сурово изражение и войнишки мустаци, той надвишаваше Лорн с една глава и носеше сивия шлем на гвардейците на върховния крал. Белег във формата на луна подчертаваше дясната мускула. Лорн благодари на Рилсен, който се поклони и се оттегли заедно с ескорта. След това Лорн се обърна към постовия и каза «Вескърстендир! Вескърстендир Хурствен Скарен!» Рицарю «Странно, но за мен е удоволствие да видя отново тъжната ви физиономия, Вескърстендир Хурствен Скарен. Нито едно мускулче не трепна по лицето на сивия гвардец. Подобно щастие изпитвам и аз, Рицарю». Лорн се усмихна. «Харесвате ми?» Вескърстендир Хурствен Скарен. Хурст е достатъчно, рицарю. Зная, Хурст. Шегувам се. Лорн влезе в стаята си и веднага позна голите стени и строгата мебелировка. Но си спомняше, че леглото беше удобно. Чакаха го чисти дрехи, изгладени и сгънати. Както и кобурите на седлото му, окачени на една кука. Отново ли сте натоварен да ме следите? Хурст, да ви пазя! Отвърна постовият, Застанал в рамката на вратата. Лорн се наведе да погледне през прозореца навън. Цитаделата беше все така страховита. Освен това, небето, което сега беше сиво, изглеждаше застрашително. Успокойте се. Този път няма да се опитвам да избягам по покривите. Радвам се да го чуя, рицарю. Хайде, бъдете така добър и престанете с това, рицарю, хурст, каза Лорн, като се изправи вече не съм пръв рицар на кралството. Доколкото ми е известно, продължавате да сте такъв рицарю. Смъртта не ви е отнела титлата. И тъй като върховният крал не определи никого за ваш заместник. Лорн се вгледа в хурст и си даде сметка, че той имаше право. Смотено погледна лявата си ръка, на която беше носил ониксовия пръстен с корона, вълча глава и кръстосани шпаги, гербът на първия рицар. Странно, но понеже пръстенът не беше на безименния му пръст, му беше трудно да си представи властта и задълженията, които все още бяха негови. Вдигна очи и срещна философския поглед на Хурст, който сякаш искаше да каже: Така е рицарю. По-добре да го приемете, Лорн се намръщи. По дяволите, обърна се към прозореца. Тък му беше започнало да вали и ситни капчици мокреха перваза на прозореца. Лорн помръкна. Ще ида да се поклоня на гроба на баща ми, Хурст. Не е нужно да идвате с мен. Хурст остана на входа на гробището, докато Лорно отида да се поклони на гроба на баща си. Гробът беше настрани в малкото гробище на квартала на Шпагите и беше съвсем скромен. Камен на паметна плоча. Издълбано име. Дата. Това беше малко за кралски оръжейен майстор, който, най-верен сред верните, беше посветил живота си на върховния крал, беше проливал кръвта си за него по бойните полета и беше негов приятел. Но това беше всичко, на което можеше да се надява един луд старец, когато искаха да забравят колкото се може по-бързо. Когато се върна от Далрот, Лорн не бе събрал смелост да иде на гроба на баща си. Баща му беше починал по негова вина, докато той беше в затвора и той го знаеше защото след арестуването и осъждането му, баща му непрестанно се бе мъчил да получи преразглеждане на процеса. Беше убеден в невинността на сина си и се беше борил. Къде бяха доказателствата, които осъждаха Лорн? Къде бяха свидетелите, които го обвиняваха? Впрочем, процесът беше протекал при затворени врати, за да бъдат запазени държавните тайни, включително договора, който Върховното кралство се готвеше да подпише Сиргард. Така че бащата на Лорн навсякъде се беше сблъскал с една и съща стена, с едно и също мълчание. След дълги постъпки и молби накрая се беше уморил, после беше полудял. Малко по малко всички му обърнаха гръб. Не му ли беше достатъчно, че е баща на предател? Трябваше ли на всичкото отгоре да прави и скандал? Дори самият върховен крал публично се бе отрекал от него, но това не го бе накарало да я откаже беше се разорил и изтощил, и това бе довело до смъртта му. Моля те за прошка, татко, прошепна Лорн, докато над цитаделата се свечеряваше. Още с арестуването му го бяха държали в тайна. Но дори да можеше, дали щеше да има смелостта да признае на баща си, че е виновен за всичко, в което го обвиняваха? Не знаеше. Баща му беше умрял, като го смяташе за невинен и може би така беше добре. Тази нощ Лорн заспа трудно, после потъна в неспокоен сън. Завит в чершафите си, пропити от пот, той сънуваше и отговори на призив, дошъл от дълбините на една близка планина. Серкарн, драконът на разрушението, намери път към духа му и му говори, проникна в душата му като безмилостно желязо, потъващо в жива рана. Лорн се събуди внезапно, втурна се към прозореца и повърна черна жлъч. После си изтри устата и дълго седя, смутен, докато чакаше сърцето му да се успокои. Хладен вятър галеше лицето му и той вдигна очи към лъкатушещите извивки на голямата мъглевина, където, казват, съдбата на всеки мъж и всяка жена е предначертана. На другата сутрин Норфолд дойде да вземе лор на чело на шестима сиви гвардейци. Носеше шлема си с гребен в ръка и го придружи, без да каже и дума, в светаята светих на цитаделата, до залите и коридорите, издълбани в скалата. Тук тишината беше пълна, смазваща. Тя припомни на Лорн тишината на мрака в Далрот, където беше прекарал три години в борба да не полудее, а тялото и душата му бяха разяждани от тъмнината. Това беше най-старинната част на цитаделата. Датираше от много древно време, може би от Първата война на мрака. Никой не знаеше точно кой я беше построил, нито защо. Върховният крал прие Лорн, облегнат на големи възглавници в легло с завеси. Лорн откри стая, цялата обвита в черно, светлината проникваше едва-едва през прозорците, закрити с плътни черни вуали. Подобни вуали покриваха картините и огледалата, закачени по стените. Други висяха от колоните на леглото. Тежки ухания висяха във въздуха, разнасени от съдове, в които гореше тамян, но те не успяваха да изпълнят предназначението си. Да прикрият миризмата на гнило, която хващаше за гърлото всеки, който влезеше. Тази миризма на труп се носеше от краля. Ще остана тук, каза Норфолд, преди леко да затвори вратата. Като сдържаше гаденето си, Лорн се поколеба да пристъпи към леглото. Еркланд 2-2 лежеше там с гола глава, Дългите му сиви коси падаха от двете страни, на лицето му схлътнали бузи, изпъкнали скули и безплътни устни. Костеливите му ръце почиваха върху чершафа, беше съвършено неподвижен, с притворени клепачи и затворена уста. Единственият знак, че е жив, беше свистящото му дишане, което повдигаше гърдите му, чието кости изпъкваха под нощницата. Върховният крал отвори очи и обиколи с поглед полумрака, в който стоеше Лорн. Лорн, продума кралят. Гласът му беше слаб и дрезгав. Лорн, повтори той. Ти ли си? Аз съм, отговори Лорн, като направи крачка напред. Приближи се, синко. Приближи се. Лорн пристъпи сред гнусната смесица от ухание на тамян и мъртвешка смрад. От двете страни на леглото горяха свещници, които за миг го заслепиха премигна, за да успокои очите си. Аз. Щастлив съм да те видя отново, Лорн. Благодаря, Сир. Когато разбрах, че убийци са се опитали да те убият, аз. Много се изплаших за теб. И дори когато Алан ми каза, че ще симулира смъртта ти, ти. Не се беше оправил, нали? Не, Алан. Алан се страхуваше, че никога няма да оздравееш от от твоите. Рани. Огънят. Пироните. Пробождането с меча. Кралят трябваше да спре, за да си поеме въздух. Върна ли си напълно силите? Да. Добре, добре. Това ме прави щастлив. След тези думи върховният крал замълча. Тогава Лорн видя меча, на градника и шлема му с корона в един ъгъл и това събуди любопитството му. Дали кралят хранеше иллюзията, че отново ще носи тези оръжия. Или те бяха воинските останки от една безвъзвратно отминала епоха. Еркланд бе бил велик крал. Победоносен крал, който беше водил армии в битка и сам се беше бил наравно с всички. Крал, чието царуване бе славно. Заслужаваше ли този крал да умре така? И тук, може би, в крайна сметка. Искам, поде отново върховният крал, да ти възложа. Една мисия. Искам да пазиш. Алан, Алан, очуди се, Лорн. Той, той е все още твой приятел, нали? Да, така е. Но от какво трябва да го пазя? Кралят въздъхна и каза съвсем тихо. От него, на първо място. И после по-високо. Аз умирам, Лорн. Преживях последната си зима. Сир, вие? Не, аз. Зная го. Така е. И това е много добре. Върховният крал замълча и изведнъж сякаш се отнесе, не беше там. Дали мислеше за смърта като скорошно освобождение? Ако беше така, то погледът му никак не беше ведър. Валя ли? попита Върховният крал полугласно. Извинете, сир, тази нощ. Валя ли? Вчера вечерта валя. Какъв беше? Какъв? Какъв беше дъждът? Накрая Лорн разбра. Върховният крал се тревожеше от белите дъждове, които, според оракулите, бяха предупреждения, които му отправяше Ейрал, драконът на познанието и на светлината. Беше ситен и прозрачен, каза Лорн. Наистина ли? Да, сир. Върховният крал изглеждаше доволен. Направи знак на Лорн да се наведе към него и сдъх, който сякаш идваше от гроб, му каза на ухото. Питам теб, защото те не винаги ми казват всичко. Дори Норфолд. За. За мое добро, разбираш ли? Искат. Искат да ме пощадят. Лорн кимна, че разбира, преди да се изправи. Но това е добре, продължи кралят. Добре е. Ако вчера не е валял бял дъжд, то. То значи, че белият дракон е доволен. Лорн присви очи. До такава степен ли вярваше върховният крал на предзнаменованията? Доколкото Лорн знаеше, белите дъждове на Ейрел можеше да са просто дъждове, примесени с пепел. В закрилящите планини имаше стари, угаснали вулкани. Склоновете на някои от тях оставаха покрити с пепел, а понякога ветровете духаха много силно и вдигаха вихрушки. Тогава до облаците се вдигаха сиво-бели колони от пепел. Каквото и да си мисли Норфолт, каза кралят. Знаех, че постъпвам добре, като отново те повиках. Ейрал. Ейрал белият мисли като мен. Закашля се, суха, слаба кашлица, която обаче го умори и го принуди да замълчи и да изчака дишането му да се успокои. Лорн чакаше и разсеяно разтриваше белязаната си ръка. Вземи, вземи онази табуретка, синко, и седни тук, близо до мен. Това, което искам да ти кажа, е важно. А силите вече не ми стигат. Лорн отиде да вземе табуретката, която Еркланд две му сочеше с костеливия си пръст. Донесе я до леглото и я възседна, наведен напред, за да може да чува шепнещия глас на върховния крал. Когато? Когато умра, каза кралят, върховното кралство ще потъне във война. Това, това е написано. Вътрешна война а може би и външна война. Срещу Иргард, върховният крал отпъди въпроса с неопределен жест. Иргард, Алгера, Вестфалт, рече той отекчено. Няма никакво значение. Лорн се сепна. Кралица Селиан беше алгерска принцеса. Що се отнася до Вестфалтската империя, тя беше в мир с върховното кралство от дълго време. Защо обаче Алгера или Вестфалт щяха да обявят война на Върховното кралство? Когато войната избухне, Алан ще има нужда от съюзници. Сигурни съюзници. Верни, но най-вече от смели съюзници. Като теб. Ще трябва да го пазиш от враговете му. Но и от него самия. И. И от кралицата. Кралят се оживи и хвана Лорн за ръкава. Всичко е заради проклетото пророчество, знаеш ли? Кралицата смята, че Алан. Но ти не бива да го позволяваш. Ти? Не бива? Върховният крал замълча. Лорн наблюдаваше без никакво съчувствие този умиращ старец и се питаше дали му беше известно точното положение на неговото кралство. Дали знаеше поне коя година беше и ако беше така, имаше ли някаква представа за интригите и амбициите, които подкопаваха върховното кралство. За политическите и религиозните разделения, които заплашваха да го разкъсат, за заплахата, която представлява Иргард. Разбира се, кралят беше информиран. Но дали му казваха всичко и дали разбираше всичко, което му докладваха? Това, което научаваше сутринта, не го ли беше забравил на обяд, преди да си спомни за него вечерта, като за някакъв далечен сън? Селян обичаше Алан. Публична тайна беше, че го предпочиташе неизмеримо пред Ирдел, който не беше неин син и че беше готова на всичко за него. Как можеше да иска да му навреди? Лорн се съмняваше в ясния разум на Еркланд 2. Дори се съмняваше в умственото му здраве. След като беше опустошило тялото му, голямото зло като че ли беше обзело и ума му. Ти? Ти ще разбереш, каза върховният крал, сякаш беше прочел мислите на Лорн посочи въжето, което висеше на една от колоните на голямото му легло. Моля те, повикай ги вместо мен. Лорн дръпна въжето и почти веднага влезе един слуга, като носеше пергамент, сложен върху поднос. Слугата се поклони и подаде подноса на Лорн. Лорн се поколеба. Вземи, каза кралят. Това е за теб. Лорн взе пергамента чийто огромен печат от черен восък висеше на ярко-червена панделка. Тогава видя пръстена, който беше останал на подноса. Беше ониксовият пръстен с герб на първия рицар на кралството. И пръстена също, каза върховният крал. Вземи го. Лорн се подчини, но не сложи пръстена на пръста си. Това е декларация, обясни кралят, докато слугата излизаше толкова дискретно, колкото беше влязал подписана от моята ръка. Официална. Само, само от теб зависи да я направиш обществено достояние. Лоренс чупи печата с трепереща ръка. После отгърна пергамента, наклони го към светлината на един свещник и в полумрака разчете няколко реда, които започваха така. Аз, Еркланд 2, върховен крал по рождение и по волята на боговете, тържествено заявявам. Лорн го прочете. После, като се сдържаше, вдигна очи към върховния крал. Какво? Какво означава това? Истината, Лорн, ти, ти си мой син. Не, Лорн, ти, не, това е. Самата истина, Лорн, майка ти и аз се обичахме и... Замълчете, каза Лорн, като чувстваше, че го обзема гняв. Но кралят не чуваше. Или не разбираше. Изгубен в мъглите на едно минало, което го измъчваше, говореше, без да чува. Една нощ? Само една нощ. Млакнете, извика Лорн, в чието светли очи гореше мрачен огън. Умолявам ви, и сега моята кръв тече във вените ти. Млакнете, изведнъж изкрещя Лорн. Млакнете, преди да съм ви. Без да се усети, беше станал и беше хванал върховния крал за яката на нощницата. Пиян от бяс, за малко щеше да удари този луд дъртак с юмрук, когато чу «Лорн, драпнете се!» Рязко се извърна. Норфолд беше влязал в стаята с меч в ръка. «Отстъпете!» заповяда той. Драпнете се от леглото. Като се сдържаше с огромна мъка, Лорн се подчини. Сивите гвардейци влизаха след капитана си, който се приближаваше към Лорн внимателно, без да откъсва очи от неговите, Както се приближава диво животно, което знаеш, че е готово да скочи. Мечът ви, каза Норфолд. Лорн се усмихна. Не, чу се да отговаря. Не и този път. Мечът ви, рицарю, настоятелно повтори Норфолд. Лорн извади меча си. Ела да го вземеш. В мрака на пещерата един дракон се надигна въпреки дългите, тежки окови от аркан, които го впримчваха и като разпери старите си кожени криле под скалистия свод, нададе рев, който разтърси дълбините на планината и събуди тъмнината. Лорн дойде в съзнание, когато почувства, че някой го слага да седне и поднася прясна вода към пресъхналите му устни. Измърмори нещо, отпи малко, измърмори още веднъж и отблъсна купата с трепереща ръка, преди да отвори очи. Килия, намираше се в килия с голи стени и пот от на пръст, а до него беше приклекнал един бял драк. Драковете се срещаха рядко на други места, освен в областите, често планински и отдалечени, които населяваха, откакто тяхната влечугова раса беше изпълзяла от кралствата на сянката и забравата. Драковете, чието люспи бяха бели, а очите им, наситено тюркуазено сини, бяха още по-необичайни. И ако Лорн се съмняваше, че вече е срещал този, Пръстенът с герб на безименния му пръст и халката от черен аркан, която пробиваше веждата му, позволяваха да го познае лесно. Той се казваше Скерен и беше пратеник на Ирканците. Трябва да престанем да се виждаме така, каза Лоран и направи гримаса поради мигрената, която му разбиваше главата. Сиреч, когато се събуждам, притеснително е. Можем да кажем нещо, което не е заказване. Точно така. Не се бойте, вашата репутация е неопетнена. Още малко вода. Не, благодаря. Лорн се изправи и се опря хубаво на стената. Затвори очи и като въздъхна, започна да си разтрива слепочията. И все пак, каза Скерен, трябва да призная, че според мен сте неблагодарен. Миналата година, когато ви намерих в мъртвите земи, мисля, че ви спасих живота. Възможно е. А днес? обикновено посещение от Куртуазия. А как разбрахте, че съм тук? Търся ви от известно време. Бях умрял. Не за всички. Лорн отвори отново очи и с отпуснати ръце, с длани върху свитите си колене дълго гледа драка, като се питаше какво можеше да иска от него събранието на Иркънс. Искате ли да хвърля едно око на раната ви? Попита Скерен. Лорн предпазливо опипатила си. Раната беше подута и болеше, но вече не кървеше. Беше се образувала коричка, пълна с корави косми. Лоша цицина, каза той. Нищо толкова сериозно. Позволете ми все пак да видя. Лорн неохотно се обърна, без да става, и наведе глава напред. Скерен разгледа раната. После започна да я почиства с кърпичка, натопена в малкото вода, която беше останала в паницата. Кой ден сме днес? попита Лорн. Дълго ли бях в безсъзнание? Днес сме следващия ден след вашия подвиг. Но какво ви прихвана? Да извадите меч в стаята на Върховния крал и да се съпротивлявате на сивите гвардейци. Наистина, Лорн сдържа една усмивка. Аз причерня ми пред очите. Айнорфулд събуди много лоши спомени, като ми поиска моята скантка. Това с нищо не извинява поведението ви. Зная, Лорн за малко не беше ударил краля, после не се беше поколебал да нападне и да рани мнозина от кралската стража, преди Норфолд да го повали със силен удар с дръжката на мече си. По никакъв начин не можеше да оправдае поведението си, но и не успяваше да се обвини в нищо. Първо, защото без да стига до там да претендира, че не се е контролирал, се бе видял да прави повече, отколкото бе направил. А освен това, защото му бе доставило дяволско удоволствие. Ето, каза Скерен, когато свърши с почистването на раната. За да е съвсем добре, трябва да направя и превръзка. За да е съвсем добре, трябваше да носи шлем. Можеше да е и много по-зле, ако върховният крал не беше заповядал на своите стражи да ви пощадят. Скерен седна с кръстосани крака срещу Лорн и известно време го гледа, без да каже нищо. Лорн издържа тюрклазения му поглед, без да може да прочете и най-дребното изражение по влечуговото лице на пратеника. Това е, може би, началото на обяснение за вашето причерняване. А, предположи Скерен, като посочи с пръст лявото рамо на Лорн. На Лорн му бяха взели мече и връхната дреха. Беше по панталони и бутуши, а яката на ризата му беше разкъсана и се виждаше рамото му с жилките на тъмнината. Лорн си придърпа ризата. Може би, съгласи се той. Но частта, която тъмнината му беше отнела, частта, която сега заемаше в него, не беше тема, по която имаше желание да се доверява. Друго го тързаеше. Вярно ли е, че Върховният крал е мой баща? Вашият истински баща е този, който е направил от вас мъжа, който сте. Не си играйте с думите. Да, вярно е. Върховният крал е ваш баща. Лорн се вгледа в пратеника. Защо трябва да ви вярвам? Нищо не ви задължава. Но вие вече знаехте истината, преди да ми зададете въпроса. Знаехте я дори преди кралят да ви я каже, нали? Лорн не отговори. Дракът имаше право и въпросът му беше съвършено реторичен. От колко време го знаете? Попита Лорн. Аз ли? Отскоро. Пазителите? Винаги са го знаели а кралят мислят, че винаги е подозирал каква е истината. Но бях натоварен да му я разкрия едва неотдавна. За да ме освободи от Дълрот, каза Лорн, който знаеше тази част от историята. Да, но и за да можете да изпълните съдбата си. Според пазителите, вие сте рицарят с меча. Лорн прие новината с иронична физиономия. Само това. И какво толкова велико трябва да извърши този рицар с меча? Не се подигравайте, сряза го скерен хладно. Желанията на сивия дракон винаги трябва да бъдат зачитани. Но Лорн изобщо не беше впечатлен. За малко животът на вашия рицар с меча щеше набързо да бъде съкратен. Просто с един удар с меч. В една кула в пламъци. Именно. Вие оцеляхте, което доказва, че сивият дракон дина това да изпълните съдбата си. Очевидно, ако все още съм жив, го дължа на смелостта на една млада жена и на предаността на неколци на приятели. И не ми казвайте, че те са уръдия на сивия дракон. Това е отговорът на всички възражения. Дори и да не ви харесва, вие имате съдба, рицарю. Знаете ли кой искаше смъртта ми? Не. Лорн беше убеден, че Скерен го лъжи. И сам ще го намеря, каза той. При тези думи той се надигна трудно. Дракът веднага го последва, като го задържа за ръката, когато малко залитна. «Добре ли сте?» – разтревожи се Скерен. Лорн кимна и скоро престана да му се вие свят. «Можете ли да ме измъкнете от тук?» – попита той. «Вие не сте затворен, Лорн. Оставиха ви в тази килия само докато се съвземете, в случай, че ви се случи друг пристъп на лудост. Същият резултат щеше да се получи, ако ме бяха затворили в стаята ми. Съгласен съм. Лорн си потърка ребрата и направи гримаса. Спомни си за няколкото гадни ритника с бутуши, получени, когато го хвърлиха в килията. Но му беше трудно да се сърди на онези, които си бяха излели нервите върху него по този начин. В края на краищата, доколкото си спомняше, не беше сдържал ударите на меча си в стаята на Върховния крал. Като не се брои, че той си оставаше предател за тези, които служиха в сивата гвардия, когато беше задържан и осъден. И сега, когато се върнахте от царствата на Сянката и забравата, какво смятате да правите? Попита Скерен. Все още не съм се върнал напълно, отвърна Лорн. Можете да се възползвате от това. Ще рече, като накуцваше леко, Лорн вече вървеше към вратата. Обърна се. Можете да съобщите на вашите господари, че няма да играя техните игри и ничи и други. Само това ли искате? Да си отмъстите? В гласа на пратеника се долавяше лека нотка на презрение. Засегнат на болното място, Лорн в тренчи, в него мрачен, изкрящ поглед, изпълнен с държана ярост. Те ме чакаха, гласът му трепереше. Пронизаха ме в хълбука. Отрязаха главата на Дарил пред очите ми. Заковаха ръцете ми за една пейка. Оставиха ме насред пожара, докато кръвта ми изтичаше. Когато преживеете всичко това, пратенико, но само когато сте го преживели, ще можете да ме опреквате, че искам да си отмъстя. Лорн намери Хурст, който стоеше на пост в коридора пред килията. Тъй като не знаеше къде точно се намира в цитаделата, той попита: На къде? От тук отвърна Хурст, като посочи първите стъпала на една вита стълба. Ще ми покажете пътя, нали? Сивият гвардеец кимна и тръгна напред. Сканският му меч и ризницата му го чакаха в стаята му. Както и ониксовият пръстен, сложен на видно място. Лорн го взе, преди да го стисне в шепата си и да се обърне навън, седнал на перваза на прозореца. Първоначалното му намерение беше да напусне цитаделата незабавно, но все пак можеше да отдели малко време, за да помисли. Така, Върховният крал искаше той да остане пръв рицар на кралството, което означаваше, че му дава огромна власт. Безмерна и наистина, първият рицар беше много повече от представител на Върховния крал. Той не само говореше и действаше от негово име. Той беше неговото въплъщение. Традицията датираше още от кралете на Лангър, още преди да се роди Върховното кралство. По това време кралят посочвал пръв рицар – когато имал нужда от победител, който да носи неговите цветове по време на турнир, ако бил ранен или за да защитава честа му с оръжие в ръка, кралят не можел да се бие на дуел. В тези случаи първият рицар притежавал цялата кралска власт. За времето, докато изпълнявал задачата си, той и кралят били едно. Записана в законите и обичаите на Върховното кралство, длъжността на първия рицар беше изпаднала в забвение но оставаше действаща. Обаче, макар и нищо в текстовете да не твърдеше обратното, никой никога не си беше представил, че върховният крал можеше да посмее да определи някого за пръв рицар за повече от няколко часа. Лорн вдигна ониксовия пръстен на светлината. На него бяха изобразени, инкрустирани със сребро в парче оникс, вълча глава, корона и кръстосани шпаги. Това бяха неповторими гербове, които единствен първият трицар на кралството имаше правото да носи. Достатъчно беше Лорн да сложи този пръстен на пръста си и всичко да започне отново. Бързо щеше да си върне всички прерогативи и целия си престиж, цялото си влияние. Щеше да си върне и своята ониксова гвардия. Но дали го искаше? Ако приемеше отново да поеме дълга на пръв рицар, той се излагаше на опасност. На интригите, заговорите и заплахите – но не това го възпираше. Мъртъв и безименен, той можеше да действа и да удари в тъмното. Освен това да стане отново пръв рицар, беше все едно да приеме ролята, която искаха да го накарат да играе, да се остави на течението на съдба, която той отказваше. Накрая той се питаше защо и как върховният крал продължаваше да му оказва своето доверие. До такава степен ли беше луд? Дали си въобразяваше, че Лорн ще му бъде покорен за винаги сега, когато знаеше, че е негов син. Или изпълняваше сляпо желанията на събранието на Иркънс така, както Скерен ги беше представил. Пазителите на истината на съдбата можеха да оказват огромно влияние върху един оглупял, каещ се старец, разяждан от голямото зло. Обаче Лорн все още се радваше на свободната си воля. Хурст! Извика той. Сивият гвардеец влезе. Да. Рицарил, наредете да ми оседлаят кон. Лорн не пое веднага по посока на лангър. След няколко прохода и три часа езда, той стигна до пуста, ветровита долина, където поривите на вятъра вдигаха вихрушки от сивка в прах. Растителността беше рядка и ниска и съхнала. Навсякъде имаше само скални струпвания. Слънцето, застанало високо на небето, приличаше на диск от бяла, помръкнала слонова кост. На пътя Лорн подмина дълга редица поклонници. Мъже, жени, деца, някои от тях съвсем малки. Опирайки се на голяма яга, по която висяха свещени талисмани, един рошев свещеник ги водеше, като припяваше заклинание. Също като Лорн, и той отиваше в гробницата на Еркланд едно. Преди 500 години този крал на Лангър беше командвал човешки армии по време на последната война на мрака, преди да ги поведе към победа, благодарение на пожертването на дракона на крал. Той беше основал Върховното кралство, после, според хрониките, беше нападнал и убил Серкарн, дракона на разрушението. Той бе първият върховен крал. Оставаше си най-славният, този, чиято памет продължаваше да бъде не само уважавана, но и почитана. Въпреки отдалечеността му, въпреки трудностите и опасностите, които се срещаха, докато се стигнаше до там, гробът му продължаваше да привлича многобройни поклонници и през 1548 година. Еркланд едно беше историческа и легендарна фигура, баща на Върховното кралство. Храмът, който пазеше гробницата, беше построен на склона на най-високата от закрилещите планини. На свещениците с бръснати и татуирани глави, които го посрещнаха, Лорн беше достатъчно да покаже своя пръстен на пръв рицар на кралството, за да стигне до светаята светих. Защото намерението му не беше да отиде при огромния надгробен паметник, издигнат в прослава на Ерклант 1, този, в чието подножие поклонниците преминаваха бавно и мълчаливо под бдителните погледи на свещениците. Впрочем, под този паметник не се намираха останките на първия върховен крал. Те почиваха в тайна зад каменните врати, в сърцето на планината. Светла черта прониза мрака, после стана по-широка и светлината на хлу, докато вратите, широки и дебели, по-високи от 10 човешки ръста, бавно се отваряха. Лорн премина само огромния прак и изчака вратите да се затворят зад него и да се възцари дълбока тишина. Едва тогава тръгна напред към каменния подиум, към троновете близнаци, сложени един срещу друг и запалените свещници, които горяха в тъмнината. С ръка върху дръжката на меча, той изкачи стъпалата на подиума, като чувстваше как го обзема страх. Единият от каменните тронове беше празен, този, на който сядаше Еркланд 2, когато все още имаше сили. На другия беше поставена статуя, чийто реализъм смущаваше. Тя изобразяваше първия върховен крал, чийто истински гроб от черен мрамор, прошарен саркан, се намираше зад нея. Еркланд едно беше изобразен с оръжие и корона, като могъщ крал войн, какъвто беше. Лорно очакваше този шок и въпреки това потрепери. Злокобната аура на дракона го порази като вятър в ледена буря. Страшен студ обзе вътрешностите му. Трябваше да устои на изкушението да избяга или да се свие. За малко инстинктивно щеше да извади меча си и да се приготви за защита. Ето те най-накрая, каза един спокоен, мощен глас, който отекна в ума на Лорн. С тежко стържене на веригите по камъните, драконът на разрушението сложи огромната си лапа върху кралския гроб и подаде главата си на светлината на свещниците. Тя беше гигантска, ужасяваща, въпреки на шийника и гривните от аркан, които го държаха. Един и същ пламък гореше в очите му и в бучащото гърло. Не чуваше ли, че те викам? Въпросът беше упрек, а упрекът звучеше като глуха заплаха. Но Лорно стана прав и намери в себе си достатъчно сили да не трепне. Ти ме излага, Саркарн. Весело пламъче заблестя в очите на дракона на разрушението. Наистина ли? Я ми разкажи как. Искаше да ме накараш да повярвам, че кралят ме лъже и че не съм негов син. Искаше да ме накараш да повярвам, че ме пощадяваш, защото си ме избрал и че искаш да бъдеш мой съюзник. Зная, че всичко това е лъжа. Знаеш? Или си мислиш, че знаеш? Зная. Това, което не зная, е защо. Ти го каза. Исках съюзник. Съюзник отвън. Тук времето тече бавно. Дори за мен. Предишната година Лорн беше научил, че драконът на разрушението продължава да е жив, че е пленен и затворен тук, в тази планина, където бе намерил убежище в края на мрака. Еркланд едно наистина се беше бил с него и го беше победил, но противно на това, което се твърдеше в хрониките, не го беше убил. Беше го покорил. Как? Лорн не знаеше точно. Но знаеше, че всички върховни крале обладаваха свръхестествената мощ на Серкарн, откакто той бе победен, и че по силата на споразумение или на мощна магия той не можеше да навреди на никого който беше от потомството на първия върховен крал. Напълно ли си сигурен в това, което твърдиш? Настоя Серкарн. От кого си го наследил, та изобщо не се съмняваш и се появяваш пред мен, макар да знаеше, че кръвта на върховния крал, която течеше във вените му, го пази, Лорн се оплаши. Серкарн вече не беше божественият дракон, какъвто беше преди мрака. Може би дори вече се радваше само на част от необикновените сили, които бе притежавал, когато Еркланд едно се беше изправил срещу него. И все пак продължаваше да бъде способен да направи човек на пепел с един каприз, с едно духване. Лорн чуваше как сърцето му бие до пръсване. Не се съмняваше, че драконът на разрушението също го чува, но въпреки това каза. Тогава давай, драконе! Покажи мощта си, Варигите задържаха гърдите му, но Съркарн подаде напред едното си рамо, протегна врат, доближи главата си толкова близо, че Лорн почувства на лицето си бавното му спокойно дишане. Тъмнината ли ти дава толкова много дързост? Въпросът изненада Лорн. Не, не ми отговаряй. Няма нужда. Драконът на разрушението бавно извърна глава, сякаш за да разгледа по-добре Лорн само с едното си око. Лорн видя отражението си в блестящата сфера на това лъскаво, червеникаво око. Никога не се бе чувствал до такава степен наблюдаван, проучван, оголен както в този миг. Да, точно тъмнината е. Дори и ти да не си даваш сметка. Макар и да си още твърде наивен и да вярваш в свободния си избор. Ти знаеш обаче, че тъмнината в теб се е променила, нали? Да, зная. И се чувствам много по-добре. Драконът продължаваше да го разглежда търпеливо. Несъмнено, за момента, на някои места и при благоприятни условия се случваше тъмнината да се съсредоточи и да се развие, докато осъзнае самата себе си. Тогава се раждаше това, което свещениците магове наричаха дух от тъмнина. Духовете от тъмнина обикновено обитаваха различни места. Понякога живееха в животни или в чудовища и много по-рядко в човешки същества. Значи дух от тъмнина, Лорн потвърди, неспособен да се изтръгне от властта на Серкарн. После драконът внезапно вдигна глава и магията прекъсна. Лорн си пое въздух. Чувстваше се все едно излиза от черна вода, в която е потъвал, без да го знае. Аз дойдох да ти кажа, че няма да съм твоя жертва, заяви Лорн. Дойдох да ти кажа, че няма да ти служа че прекратявам споразумението, което ни свързваше. Че си връщам свободата и ти нищо не можеш? Драконът се изсмя тихо. Е, добре, върви, Ирицелю. Върви, докато се чувстваш свободен и достатъчно силен, за да владееш тъмнината в теб. В крайна сметка ще разбереш, че имаш нужда от съюзници и че аз можех да съм най-добрият от тях. Тогава ще се върнеш, но ще бъде много късно. Драконът тръгна назад и главата му изчезна в мрака. Забрави кой си мислиш, че си рицарю. И се моли тъмнината да те лиши от спомените за гнусните деяния, които ще те накара да извършиш. Това ще те предпази от лудостта, понеже няма да може да заличи престъпленията ти. Пролета на 1548 година. Командерия, гората на Гилдър, орденът на монасите рицари на светите покровители беше създаден за да пази великия храм на Ейрал, драконът на познанието и на светлината. Покровителите бяха изпълнени с мъдрост и милосърдие, но бяха и страховити войни, владеещи мече и пазени както от вярата си, така и от стоманените хълки на ризниците си. От първата си командерия те постепенно се бяха настанили в цялото върховно кралство, а после и в най-отдалечените области на Древната империя. Хроники, бяла книга за Ейрал, недалеч от планините на Ансгорн, там, където граничат Върховното кралство и Вестфалт, слънцето залязваше над командерията Гилдър и обширната гора от черни борове, която се простираше наоколо. Камбаната вече беше ударила три пъти, за да предупреди пътниците, че трябва да се забързат, за да пристигнат преди да се стъмни. Мястото не беше сигурно. Отдалечено, слабо населено, през него минаваше само един стар път, Чието широки плочи бяха обрасли с високи треви и храсталаци. Върховното кралство беше престанало да поддържа и да пази този път, който датираше от времето на Имелорската империя и беше оцелял от мрака. Границата вече не се пазеше или се пазеше толкова лошо, че разбойници и контрабандисти я преминаваха както си искаха. Най-голямата опасност обаче не идваше от неприятните срещи, които можеше да се случат нито от дивите животни, нито дори от наемниците и кръците, привлечени от размириците във Вейлт. Идваше от тъмнината, която в някои нощи излизаше от гората като черна мъгла и застрашаваше тези, които бяха имали нещастието да се изгубят, като се простираше чак до стените на командерията. Малка и отдалечена, командерията гората на Гилдър наброяваше едва, като се изключат неколци на новодошли коняри, Пет на десетина монаси и рицари, които се мъчиха да поддържат нещо подобно на ред и справедливост в областта. Задачата беше тежка, но те се стараеха против и напукна всичко, въпреки умората и опасностите. Тези ветерани неуморно патрулираха покрай Стария и Мелорски път, който се отдалечаваше на изток към Вестфалт, а отвъд негостоприемните планини към Вейлт на север. И на драго сърце приемаха поклонници, Скитници и търговци предлагаха им подслон и храна, но най-вече тамакар и само за една нощ, спокойствие на духа зад здравите и добре пазени стени. Командерията беше сигурен пристан, където всеки намираше подкрепа и закрила срещу всички заплахи. Загрижен, брат Илас се качи на патрулния път, издигащ се над входа на командерията и попита. Все още нищо? Не, отвърна монахът, който даваше наряд. Илас дълго и внимателно оглежда пътя с присвити очи. Напразно. И от едната, и от другата страна оставаше пуст. Но един брат все още не се беше прибрал, а скоро трябваше да затворят вратите за през нощта, както го изискваше правилникът в областите, където тъмнината представляваше опасност. Вече трябваше да се е върнал, нали? Да, каза часовият, когато научи че едно дете страда от силна червена треска във ферма наблизо, брат Ярл взе чантата си с лечебни билки и ях на коня, въпреки късния час. Ако се справя бързо, беше казал, ще се върна преди залез слънце, но и дума не можеше да става да чака до другия ден. Червената треска можеше да отнесе дете за една нощ, след което беше препуснал, сам, в галоп. Илас въздъхна. Изпитваше обич и уважение към брат Яро бяха на една възраст, ще рече на около 50. Бяха се молили и воювали един до друг, бяха делили воднистия походен бульон, огъня от съчки, бяха спали на един сламеник. Друга тяхна обща черта беше това, че се бяха присъединили към монасите рицари на светите покровители доста късно. Това обаче правеше ли ги приятели? На брат Илас му се струваше, че всъщност никой не познава истински Яро. Той говореше малко и на никого не се доверяваше, но умееше да слуша и никога не се колебаеше да предложи помощта си. Щедър, предан, усмихнат, той беше уважаван от братята и ценен от местните хора, които се обръщаха към него, когато бяха болни или ранени. Наистина Ярл умееше да намести щупено, да зашие рана, да лекува пламнали вътрешности или да успокои мигрена. В това затънтено място името му беше познато на селяните, на дърварите, на ловците и дори на просеците и на скитниците, което за него означаваше, че непрекъснато му се налагаше да обикаля околността, освен, че трябваше да изпълнява религиозните и военните си задължения. Илас чувиене на вълк и се обърна към спускащия се мрак. Когато и последният слънчев лъч се скриеше зад хоризонта, нямаше да има друг избор в качеството си на монах вратар освен да нареди вратите да бъдат затворени. Наистина тази нощ щеше да бъде нощ на тъмнината. Тъмнината щеше да бъде достатъчно силна, за да напусне околните гори в преследване на живот, на душа, която да погуби. Може би дори щеше да доведе в тази гъста, прашна мъгла гладни същества, които да дойдат да душат въздуха, да дерат земята и да драскат по камъните. Щяха да ги чуят как стенат и ръмжат стоновете и призивите им под стените щяха да смущават съня и да събуждат най-дълбоките, най-тайните страхове. Но нито тъмнината, нито нейната пасмина нямаше да влязат. При условие, че вратите бъдат затворени, преди да се стъмни, и ераловите глифове, които ги защитават, бъдат погалени от живота и светлината на последния слънчев лъч. Единствено и само това пазаше командерията. Вратите можеха да бъдат отворени едва на зазоряване. Дори не и за миг. Дори не и колкото за един удар на сърце, защото на тъмнината не й беше нужно повече, за да се промъкне и да извърши гнусното си дело. Може би брат Яро е предпочел да прекара нощта на място, каза постовият. При родителите на детето, което тръгна да лекува, няма съмнение, че са му предложили подслон и храна. Може би но никак не му се вярваше. Когато напусна командерията, Ярол беше оставил един болен брат, чието състояние го тревожеше. И като познаваше Ярол, както само той го познаваше, и лас не се съмняваше, че е предпочел да изчака следващия ден, за да се прибере, та да дори и с риск, ако е закъснял, да пристигне след затварянето на вратите. Тогава щеше да бъде хванат в клопка, сам и обграден от тъмнината което значеше обречен. Разтревожен, брат Илас наблюдаваше залязващото слънце, което приличаше на плосък купол сред плъмтящо море. Щеше да чака до последната светлинка, до последната надежда, преди да нареди да затворят вратите, но не повече. Канеха се да я изнасилят, когато Ярл ги свари на поляната. Поснете я, двамата мъже, които притискаха девойката към земята, вдигнаха глави. Този, който беше клекнал между бедрата и се извърна объркан. Също като съучастниците си, и той пребледня, когато видя монаха рицар, който се приближаваше. Не можеше да го сбърка. Непознатият носеше облеклото на ордена на светите покровители, високите бутуши, дългата ризница от синкави стоманени хълки, бялата връхна на дреха с сребърни ширити, пристегната в кръста с тежък кожен колан. И меча, който спокойно и решително извади от ножницата. Казах, пуснете я. Мъжът, който беше спечелил Назарове правото да мине пръв, се изправи, като забързано вдигаше панталоните си. Искаше да каже нещо, но един удар на меча отпрати главата му да се търкаля по тревата, докато той си оправяше колана. Другите двама скочиха на крака и се хванаха за оръжията. Яро отби нападението на единия, преди да го изкорми сопакото на острието, после се обърна към последния, който. Вече се измъкваше тичешком и изчезваше сред гасталаците. Монахът Трицър се наведе над девойката. Зашеметена, тя трепереше и хълцаше. Беше облечена в мъжки дрехи, мръсни и разкъсани, които, свита на кълбо, се мъчеше да оправи от свян. Всичко е наред, каза и Ярол тихо. Спълни със сълзи очи девойката трескаво кимна. Как се казвате? Попита Яро. Лен? Леня. Всичко е наред, Леня. Позволете ми да ви помогна. Съгласна ли сте? Яро внимателно и помогна да си оправи ризата, после да нахлузи панталоните, останали закачени за единия и глезен. Лицето й беше изцапано с засъхнала кръв, но за момента той се отказа да прегледа раната на главата й, от която по разрошените и коси беше полепнала кръв. Това можеше да почака, докато стигнат до командерията. Ако успееха, командерията беше наблизо, но небето вече беше тъмно над полянката, а от дълбините на гората се пробуждаше заплаха. «Трябва да тръгваме», каза монаха Трицър и взеления на ръце. Стъмва се, облегчена, че най-сетне може да се отпусне в ръце, които я защитаваха, Младата жена се остави на волята му. Беше по-скоро дребна, така че той я вдигна без усилие. Благодаря, прошепна тя, като сложи глава на рамото му. Конят ми е наблизо, каза той. Отнесе я, като остави конете на тримата мъже, които бяха вързани за един дънер и ставаха все по-нервни. Там извика един от часовите, като посочи с ръка. Най-сетне, рече брат Илас. Мнозина братя бяха дошли при него на обходния път, за да гледат дали Яро се връща. Всички погледи се обърнаха към стария павиран път и към рицаря, облечен в бяло, който пристигаше в галоп. «Яро ли е?» – попита брат Гардион. «Да, той е», – потвърди възторжено брат Лето. Илас пресметна скоростта на Яро и разстоянието, което все още го отделяше от командерията. Като се обърна към залеза, разбра, че времето ще му стигне. Дори съвсем щеше да му стигне. Ще дойде ли на време? Попита един от новите коняри. Никой не му отговори, но всички споделяха един и същ страх. Бавен е, каза брат Тален. Необичайно бавен. Смутен, старият гардион присви очи. Той беше на 62 години и това го правеше старши на общността, а очите му вече не бяха така добри, както преди. Може би конят му е изтощен, предположи той. Не, каза илас. Не е това. Гледайте, Яро не яздаше сам. Той притискаше някого на седлото пред себе си и държеше юздите с една ръка, а конят препускаше с всички сили. Какво става? Попита командор Едрас. Направиха му път да стигне до бойниците. Плешив и с правилно оформена брада. Той беше едва на 30 на години. Но вече беше опитен в командването и в битките. Един поглед му беше достатъчен, за да прецени положението. Кой е? попита той, като посочи с брадичка към конника, който се приближаваше. Брат Яро, каза Илас. Ще успее ли? Не зная. Брат Кореал, извика Едрас силно. Искам да се качите на камбанарията на параклиса. Наблюдавайте здрачаването и ударете веднъж камбаната точно преди последния слънчев лъч да изчезне зад хоризонта. Разбрано, брат Котален, тук. Вземете трима братя и идете да затворите вратите наполовина. Оставете само толкова, колкото да може да мине конник. После бъдете готови да бутнете вратите по сигнала на брат Реал, на вашите заповеди. След това, като се наведе към Гардион, командорът му каза тихо, Уверете се, че всичко е готово в лечебницата, моля ви. Брат Гардион тръгна. Илас беше чул последната заповед, дадена от Едрас. Двамата мъже се спогледаха загрижено и командорът се почувства длъжен да добави. Никога не се знае. Илас кимна. Макар че перспективата Яро или човекът, когато водеше, да бъдат ранени, не беше най-тревожната. Ето я тъмнината, зловещо каза един от братята. Яро идваше в галоп от северо по Стария и Мелорски път, който минаваше през гората. От тази страна на небето вече беше тъмно и тъмнината излизаше сред дърветата. Тя можеше да приема различни форми. Имаше ветрове, камъни, дъждове и блата на тъмнината. Тук тъмнината беше гъста и тъмна мъгла, осеяна с пурпурни вени, които слабо просветваха. Изглеждаше като жива, сякаш привлечена от пътя, който покриваше след монаха Рицар. Нямаше нужда Яро да се обръща назад, за да разбере, че е преследван от нощта и тъмнината. Отначало се беше надявал, че свещените стълбове, които братята бяха забили от двете страни на Стария път, ще са достатъчни, за да държат тъмнината на страна. Обикновено беше така около командерията. Но тази нощ не беше като другите и тъмнината, която обичайно се ограничаваше до дълбините на горите, и изглеждаше толкова мощна, колкото беше по времето на мрака, преди светът отново да стане плодотворен. Въпреки глифовете, които ги красяха, тя поглъщаше белите стълбове покрай пътя със същата лекота, с която беше преминала другите, забити там, където започваше гората, сякаш това бяха обикновени дървени стълбове. Оглушало чаткането на копитата на жребеца, Яро притискаше леня към себе си с едната си ръка. Тя беше неподвижна, и главата й се поклащаше в ритъма на препускането. Той се надяваше, тя да е само в безсъзнание. Можеше ли раната на главата й да е по-сериозна, отколкото му се бе сторило? Може би. Но сега не беше моментът да се притеснява за това. Мислеше, че ще може да се върне на време и не се съмняваше че братята му щяха да чакат по последния миг, преди да затворят вратите на командерията. Но въпреки всичко не беше сигурен, че конят му няма да бъде обзет от внезапна слабост или да падне. И най-вече трябваше да внимава за тъмнината, която напредваше, а конят му видимо се уморяваше. Чувстваше присъствието й, жадно и ледено, в гърба си, сякаш беше вълна, която се разбива, готова да го погълне. 500 метра. Оставаха му само 500 метра, но нощта почти се беше спуснала и тъмнината приближаваше. В командерията всички бяха готови. Наблюдавайте внимателно, брат Кореал. Нареди командор Едрас от към обходния път. Дайте време на брат Яро до последния слънчев лъч. Но не чакайте и секунда повече, преди да дадете сигнала. Иначе ще обръчете всички ни. Застанал на върха на камбанарията на Параклиса, Реал не отвръщаше поглед от залязващото слънце, но направи знак, че е чул. В далечината слънцето вече беше като златно-розова локва по върховете на черните борове. В нощното небе вече ясно се виждаха млечните извивки на голямата мъглевина. «Ето го!» – предупреди Едрас. И наистина Яро идваше в галоп, а мъглите на тъмнината се затваряха зад него и докосваха задницата на коня му за пенени полудял. В мъглата безформени силуети скачаха, ръмжаха, посягаха с ногти и челюсти. «Бъдете готови!» – нареди командорът на братята, които чакаха да затворят вратата. При сигнала затворете, без да се колебаете. Каквото и да се случи, братята знаеха, че нямат избор. Но мисълта да обрекат на сигурна смърт, един от тях им беше непоносима. Братят, не проявявайте слабост. Заклевам ви странен, далечен крясък наруши тишината. Беше известяването на пълната нощ, празник за тъмнината. Брат Илас сдържаше дъха си. Погледът му се движеше от хоризонта до камбанарията, от камбанарията до пътя, после се върна към хоризонта. Яро вече беше на един хвърлей разстояние от двете тежки открехнати крила на вратата, но последният лъч щеше да изчезне. Само след миг нощта щеше да настъпи и изглеждаше, че тъмнината, като огромно море, ще покрие света. Камбаната отекна. Братята забутаха крилата. Яро пришпори. Яху! Конят скочи с цвилене. Крилата на вратата се затвориха в последния миг. Глифовете, издълбани в дървото с ералски букви, проблеснаха за секунда в бяло сияние. Отекна злокобен вой, докато тъмнината се отдръпваше от командерията и оставаше на разстояние като море, което отстъпва около остров Приотлив. В командерията за миг настана мълчаливо вцепенение. Последвано от победни викове. Ярл беше успял, вратите тежко бяха хлопнали зад него, а конят му за малко не беше паднал на двора. Аед беше избягал, за да спаси живота си. Толкова по-зле за Орикт, който бе предпочел да се бие. Толкова по-зле и за Ерган, който така и не видя, откъде дойде ударът, който го обезглави. В края на крайщата, нали, точно на него му беше хрумнала идеята да изнасилят момичето. Ако той не беше пожелал да се позабавлява, ако се беше задоволил да се подчини на заповедите, както искаше Ед, Ерган още щеше да е жив. Както и Урикт. Ерган беше виновен за това, че Урикт беше убит. Не Ед. Какъв смисъл имаше да остане и да се бие? Щеше да има само още един труп на полянката. Това е тъй като монахът Рицар, изглежда, не смяташе да го преследва, отначало Ед си помисли, че се е измъкнал. Но продължи да тича, после спря, за да ориентира, като се мъчеше да се убеди, че шумовете, които чуваше в края на гората, са плод на въображението му. А Ед не обичаше тази гора. Смятаха я за прокълната и ако момичето не беше опитало да се спаси в нея, той никога нямаше да пристъпи там. Но Ерган беше настоял. С ръка на меча беше припомнил какво беше обещаното възнаграждение. Толкова злато за тая никаквица, това си струваше да се поемат известни рискове. Освен това, Аед познаваше добре каква съдба очаква страхливците и подлеците. На страхливеца главата винаги му е на мястото си, каза си Ед. И тък му, когато мислеше, че се е изгубил, намери стария път и белите стълбове покрай него. Това, че напусна гората, беше облегчение. Но наемникът бързо си промени мнението с падането на нощта. Сега, когато. Сега продължаваше да тича, изплашен, с обезумял поглед. Мъглите на тъмнината, които бяха излезли от гората, го обгръщаха. И той ги цепеше, следвайки павирания път, като хипнотизиран от сивкавата пътека, която той очертаваше пред него под голямата мъглевина. В мъглата чуваше въздишки, жалби, стенания, внезапни крясъци и страховито ръмжене. Отгатваше очи, бивници, гримасни лица и увиснали муцуни, които не искаше да вижда. Понякога парче измъчена мъгла го хващаше за глезена или за ръката. Той се освобождаваше лесно, но все по-ужасена, а кръвта му се смразяваше. Тъмнината си играеше с него. А ед знаеше, че обречен и единствено страхът не му позволяваше да се примири с съдбата си така че тичеше и, неспособен да мисли, щеше да бяга до последния си дъх. Но вече се чувстваше изтощен. Дробовете му горяха, а краката го измъчваха от болка. Собствената му пот го заслепяваше, гореща при допир с очите. Бягането му беше вече някакъв ад. Залиташе и на няколко пъти за малко не падна, препънат в някоя разместена плоча. Намали, скоро вече можеше само да върви. Тогава тъмнината стана по-гъста, по-черна, по-задушаваща. Но не се затвори върху него и го остави да върви напред с последни сили, като залиташе на всяка крачка. Капнал от изтощение, победен, разбит наемникът започна да се моли, хълцайки. Тогава се строполи на земята и зачака смъртта. Милост, шепнеше той. Милост, патетично. Наед му трябваше известно време. Докато разбере, че наистина беше чул тази дума. Разтреперан, той отвори очи и видя две конски копита близо до лицето си. Отвратителният страх, който почти го беше подлудил, беше изчезнал, заменен от чувството за скрита заплаха, което му беше станало твърде познато. Стани! Аед застана на колене и забеляза, че мъглите на тъмнината се бяха отдръпнали вдигна поглед и заслепен от огромните арабески на мъглевината, позна свещеника в черна ризница, който му говореше с суров глас. Прав, наемникът е се подчини, но погледът му остана наведен. Къде са Ерган и Урикт? Попита отец да е овантир. Те, те са мъртви. Отнесени от светата тъмнина. Аят се осмели да погледне. Не, убити от един монах покровител. Шлемът, който скриваше лицето на алванския свещеник, беше украсен със същите кърваво-червени извивки, както на гръдника и тежките му ръкавици. Позволяваше да се видят само очите му, в които на Ает му се стори, че вижда блясъка на омраза при споменаването на монаха рица. Говори, заповяда свещеникът. Зад него 20 на конници чакаха на седлата. Всички бяха наемници без вяра и закон, също като Ает когато свещеникът беше наел в Вейлт. После той се беше научил да се страхува от него. Намерихме момичето в гората, каза Ект. Но дойде един монах, рицар. Първо уби Ерган, а после Урикт. С. Струва ми се, че после отведе момичето. А ти, аз. Ти защо не си мъртъв? Ект смъка преглътно от притеснение. Избягал си, отсече отец да е овантир. Не, аз. Не избягах, защитаваше се наемникът. Исках да ви предупредя. Трябваше да остане някой, който да каже какво се е. Имаш късмет, прекъсна го свещеникът. Тази нощ е свещена нощ. А ед пребледня. Погледна свещеника невярващо. Светата тъмнина да те приеме. При тези думи свещеникът подкара конят си в тръс а ед скочи в страни, за да не бъде съборен. Милост, извика той. Не, милост, не ме оставяйте. И като разбра, че няма на какво да се надява от елванския свещеник, потърси помощ от другите конници. Те бяха негови другари, братя по оръжие, някои му бяха дори приятели. Но всички минаха покрай него, без да го погледнат, безразлични към молбите му. Не ме изоставяйте. Не тук. Вел. Естал. Олам. Моля те, Олам. Вземи ме зад себе си. Олам знаеше, че единствено властта на свещеника държи тъмнината на страна. Отчаяно се опита да се вкопчи в едно седло, но единственото, което получи, беше жесток ритник с бутуш, който го отпрати да се търкаля по земята. Главата му се удари в един камък. Беше замаян и му трябваше известно време, за да се вдигне. Не ме оставяйте, крещеше той, а кръвта се стичаше по челото му. Милост, не ме оставяйте, мръсници, гадняри. Не ме, но и последният конник вече се отдалечаваше, а Ед чувстваше, че вече няма сили нито да тича, нито да вика. Милост, повтори той полугласно и падна на колене. Милост, избухна в плач и остави тъмнината, нейните призраци и кошмари да се стоварят върху него. Лечебницата на командерията представляваше тясно, спокойно помещение близо до спалните. Шест плетени легла бяха подредени едно до друго в червеникавия полумрак, на светлината на няколко свещи. На стената в дъното висеше диск от светло дърво, на който беше издълбан профилът на Ейрал, белия дракон на познанието и на светлината. Леня лежеше на едно от леглата, които командорът беше наредил да приготвят. Бледа, схлътнали бузи, тя спеше дълбоко. Сега беше облечена в нощница, която беше много голяма за нея, главата й беше превързана с чиста и съвършено точно направена превръзка. Остани при нея, Рилт, каза Ярл на Новака, който служеше при него като чирак. Макар и с гигантски ръст, Рилт едва излизаше от юношеската възраст. Той кимна и остана до леглото на момичето, а господарят му отиде при командора Едрас. Командорът търпеливо чакаше в един ъгъл на стаята Яро да му каже най-накрая какво се беше случило, тъй като монахът Рицар му беше обещал да му разкаже всичко, но не преди да се е погрижил за пациентката си. Първо трябваше да я прегледа, да се погрижи за нея и да се увери, че животът ти не е в опасност. Това вече беше направено. Връщах се от фермата на семейство Фарел, когато забелязах странни следи на половин левга от тук, каза Ярл тихо. Имаше стъпки от крака и капки кръв, покрити от следите на няколко подковани коня. Бяха съвсем пресни и прекосяваха полето по посока на гората. Реших да ида да видя какво става. Ярл се обърна към леглото на момичето, което му се стори твърде младо и крехко за изпитанията. Които беше преживял. Продължи. Бяха трима и се канеха да я изнасилят, когато ги намерих на една поляна. Убих двама от тях. Третият избяга. Тя каза ли ви нещо? Казат, че се казва Леня. И това е всичко. Горе-долу, да. Почти веднага изгуби съзнание от изтощение. На колко ли години е? Не повече от 16-17. А тези мъже какви бяха? Наемници или разбойници, тръгнали да плечкосват. Несъмнено са видели в това младо момиче лесна жертва. Опитала се е да им се измъкне, но се е хванали в гората, където е искала да се скрие. Може би дори по някое време се я е преследвали, за да си поиграят с нея. Откакто провинция Вейлт от другата страна на планините се беше надигнала против Иргард, бандите в областта бяха станали още по-многобройни. Пътници биваха обирани отдалечени ферми бяха нападани. До този момент командерията беше успяла да запази района от плечкосване благодарение на всеотдейността на монасите рицари и на закрилата на Белия дракон. Но колко ли време още можеше да удържи, тя носеше това, каза Ярл, като показа един медальон от слонова кост и сребро. Медальонът представляваше на крал, дракон с корона, изправен прав, с крила, разперени хоризонтално, за да се очертае кръст. Учителю, извика внезапно Рилд. Ленето ко беше отворила очите си, пълни със страх. Изведнъж дълбоко си поедах и се изправи, сякаш и беше липсвал въздух, сграбчи чирака за яката и умолително продума. Идват. Те. Не бива да. Мечът Аз. Отец Дом. Отец Домнис. Трябва. Да говоря с него. Отец Домнис. Мечът на кралете не бива да. Мечът на каре не можа да довърши. Пръстите й продължаваха да стискат бялата дреха на чирака, но тя отново изгуби съзнание. Смутен, Рил тя задържа и внимателно сложи главата й на възглавницата, преди да се обърне към Ярл и Едрас с питащ поглед. Чувайки по коридора шум от забързани стъпки, Яра се обърна към вратата. Брат Илас отвори. Беше вооръжен и леко задъхан, каза: Трябва да дойдете. Какво става? Попита Едрас. Конници. Пред вратата са. Когато стигна до обходния път над вратата на командерията, повечето от братята рицари вече бяха застанали на стената. Освен дългата ризница от стоманени хълки, която носеха от сутрин до вечер, те бяха сложили и шлемовете си с кръстообразен процеп за очите и бяха грабнали големите щитове с изображението на Ейрал. Всички бяха еднакво решителни, чираците, облечени в подплатени ризници, довършваха зареждането на арбалетите, които, подредени в една линия, чакаха само да бъдат сложени на рамо. Командорът се приближи до бойниците и уверено рече. Аз съм командор Едрас. Отвън имаше 20 на конници, Мръсни и окъсани, яхнали изтощени коне. Носеха най-различни ризници от дебела кожа. Шлемове и качулки съвършено скриваха лицата им в тъмнината, но на командора му се стори, че въпреки това може да различи твърдия, жесток блясък в погледите им. Кои бяха те? Разбойници или войници? Наемници. Дезертьори. От групата се отдели конник в ярко червено на метал. Едрас беше доблестен и благочестив мъж. И въпреки това, трябваше да сдържи потреперването си, когато разпозна извивките, красящи шлема и черната стоманена ризница на конника. Изискани, елегантни, те бяха в същото ярко червено като плаща, който покриваше раменете му и не оставяха никакво съмнение относно този, който ги носеше. Това беше свещеник на Елвантир, драконът на тъмнината. Искаме момичето, заяви той с глас, който шлемът променяше и правеше още по-уже сен. Командорът не отговори. Наоколо тъмнината беше навред, докъдето поглед стига. Командерията беше обгърната от всякъде, но това не беше попречило на свещеника и неговия отряд да дойдат до нея. По копитата на коня му висяха парцали от черна мъгла, а покривалото му беше толкова бледо, че изглеждаше призрачно на светлината на голямата мъглевина. Тя е сред тези стени, продължи свещеникът. Отворете вратите си. Вратите ни ще останат затворени, каза спокойно Едрас. По гърба му се стичаше ледена пот. Но ако свещеникът на Елвантир черпеше от тъмнината страховитите си сили, това означаваше също така, че има причини да се бои от магията на Ейрал. Против действията на тъмнината свещените глифове на Белия дракон пазеха малката командерия по-добре от каменните и стени. Поне до известно време. Скрит зад шлема си, свещеникът известно време гледа внимателно Едрас. После бавно обиколи с поглед бойниците, сякаш преценяваше защитните сили на командерията. Предай момичето, повтори той. Предай момичето и ние си тръгваме. Не! Сега вече Ерал я пази. Свещеникът се изсмя. Както желаеш даде знак за тръгване и бързо той и хората му се обърнаха и изчезнаха в тъмнината и черната мъгла. След кратък размисъл, командор Едрас заповяда да се съберат веднага и повика братята рицари в Параклиса, с изключение на Неколцина, които останаха на стените, за да дежурят. «Как е тя?» – попита той Яро, който го чакаше пред Параклиса. Все така в безсъзнание. Рилте при нея, но не мисля, че живота ти е в опасност. Млада е и е по-силна, отколкото изглежда. Нуждае се само от почивка. Съмнявам се, че дълго ще може да си почива тук. Влязоха. Параклисът беше повече от скромен. Островърхите му прозорци бяха без стъкла, а по стените нямаше никаква украса. Нямаше пейки, братята се молеха прави или на колене върху голите плочи. Олтарът представляваше голямо парче бял камък, леко погладен сяро до себе си, Едрас застана с гръб към алтара и изчака десетината братя рицари да се съберат пред него сред воинствено потропване на халки и ремаци, държеше шлема си под мишница, а ръката му лежеше върху дръжката на мече. Виждаха се само посивели или побелели глави, тук там плешиви. Само мрачни, решителни лица, само спокойни погледи. Всички бяха ветерани. Знаеха, че моментът е много сериозен и не се страхуваха. Опитът и вярата закаляваха решимостта им. Ясно и спокойно командорът каза: Свещеник на Алвантир иска да му предадем една душа, която Ерал доведе при нас. Командва 20 на наемници и несъмнено разполага с ужасна власт, черпена от извора на тъмнината. Пред лицето на тази опасност чака мненията ви, братя. Той ще се върне, каза брат Илас трябва да се подготвим да се защитаваме. Мнозина от братята се съгласиха. И то незабавно, каза един от тях. Ако ще нападат, то ще е тази нощ, докато тъмнината е мощна. Тя е техният най-добър съюзник, повече и от стоманата. Но закрилата на Ейрал се простира над това място, каза брат Лето. Този свещеник не може да не го знае и ще помисли добре, преди да нападне. Освен това стените ни са дебели, а шпагите ни остри, подчерта старият гардион. Така е, каза Едрас. Обаче аз много се съмнявам, че този свещеник ще се откаже от плячката си. Какво знаем всъщност за това момиче? Попита брат Тален след известно мълчание. Нищо или почти нищо, призна командорът. Знаем ли поне защо свещеник на Алвантирия преследва? Едрас се обърна към Яро и го прикани да пристъпи напред и да говори. Братко, каза, че се нарича Леня, заяви Яро. Намерих я мъртва от изтощение, докато трима мъже се готвеха да я изнасилят в гората. Какви мъже? Наемници. Отначало помислих, че са дезертьори и минаващи разбойници, но сега мисля, че бяха част от отряда на свещеника. Според следите, които можах да открия, Ленея е идвала по пътя. Опитала се е да им избяга, като се е затичала към гората, но на празно. Откъде може да идва? Попита Илас. Според мен от Вейлт. През планината Галара. Сама. Дори и да е имало други с нея, само тя е успяла. И то с опасност за живота си. Двамата си Аро мислим, че е идвала тук, преди да е била принудена да бяга към гората, каза командорът. Първо, защото нашата командерия е най-доброто убежище от тъмнината. А после, поколеба се и размени поглед с брат Яро. После, защото изглежда иска да бъде отведена при отец Донис, каза Яро. Новината изненада братята, защото всички знаеха, че отец Домнис е изповедник на принц Алдеран, вторият в списъка на наследниците на трона на Върховното кралство. Но тя смути още повече онези, които познаваха миналото на Яро. Домнис бе принадлежал към ордена на светите покровители. И през годините на службата си е бил брат по оръжие и приятел на Ярл. Съвпадение. Това означаваше да се подцени Иркънс, драконът на съдбата. Погледите се приковаха в Ярл, който стоеше пред олтара, под голямата статуя на Ейрал, крилата на дракона на познанието и на светлината сякаш бяха разперени за него. Тя не каза защо на всяка цена трябва да се срещне с отец Домнис добави той, като изпреварваше въпросите. Напълно съсипана от умора, отново изпадна в несвяст. И все пак, каза Едрас, имаше време да спомене меча на кралете. Братята млъкнаха и се спогледаха объркано. Мечът на кралете беше мечът на първия върховен крал и на неговите потомци. Последният, който го беше носил, беше един прадядо на Еркланд 2, сегашния върховен крал. Той го счупил в битката при връх Тирнас, точно преди да бъде убит от принца Дракон, с когото се бил. Рицарите рискували всичко, за да отнесат тялото на своя крал, докато свирела тръба за отстъпление, но забравили меча в кървавата кал на бойното поле. Смяташе се, че от тогава насетне е изгубен и беше станал част от легендата. Дали мечът на кралете е бил намерен отново? Която и да е тази девойка? Каза старият мъдър гардион след дълго мълчание. Няма никакво съмнение, че Ейрал я е направлявал да дойде до тук. В такъв случай наш дълг е не само да я защитим, но и да й помогнем да стигне до целта си. Всички се прекръстиха. Останаха за миг с мълчани с наведена глава в тихия параклис под закрилящите крила на Ейрал, на светлината на няколко свещи, чийто слаб пламък потреперваше при най-малкия полах на въздуха. Навън. В мъглите на тъмнината се надигаше стенани. Свещеникът беше начертал на земята, руни свърха на меч за жертвоприношение. Родлани и останалите го бяха гледали докато го правеше, разтревожени, но без да посмеят да кажат нищо, обградени плътно от тъмнината. Формите, движенията, шумовете, които различаваха в плътната мъгла, изостряха нервите им до краен предел. Всичко в тях им крещеше да бягат. Но къде? Тъмнината беше като огромно море около тях. Родлан разбираше, че хората му вече не издържат. Преследването, в което бяха участвали през планините на Вейлт, ги беше изтощило, но това не беше най-лошото. Те бяха наемници, бойни кучета, животни. Умееха да страдат, както и да карат другите да страдат. Издържаха на мъки, бяха здрави, жестоки, повечето неспособни на милост. Всички бяха грабили, крали, изнасилвали, измъчвали и убивали. Понякога без истинска причина. Заради играта. Защото страданията на жертвите им ги развличаха. Защото гледката на мъж, който конвулсивно рита с крака, преди да издъхне, увесен на въже, или на момиченце, което разплакано се претрепва от работа, беше добра компания за пиянството им или пък просто убиваше скуката им. Разбира се, Асранир ги закриляше. Благодарение на свещеника на Елвантир влиянието на тъмнината нямаше опасност да ги достигне. Както и съществата и призраците, обитаващи мъглата в тази ужасна нощ. Но никой не можеше да стои до тъмнината, без да изпитва тревога, недоверие или отвращение. Без значение кой. Без значение какво беше направил и преживял. Беше все едно да доближиш пламък до кожата си, острие до окото си, паница, гъмжаща от черви и до отворената си уста. Тялото се бунтуваше. Надигаше се усещането за нещо гадно, срещу което човек се изтощаваше да се бори непрестанно. Тъмнината беше зловредна, противоестествена, нусна. А присъствието й, което никога не беше напълно безобидно, Подлагаше на изпитание и най-здравите нерви. Вече от няколко дни напрежението в групата на наемниците беше много силно. Няколко разправи вече бяха избухнали, а други, още по-лоши, тлееха. Родлан знаеше, че хората му са като затворени зверове. Съществуваше за плахата в крайна сметка да се хванат за гушите, понеже нямаше да посмеят да се нахвърлят върху асранир, от когото справо се страхуваха но щеше да им е по-лесно да се нахвърлят върху шефа си. Страхуваше се от метеж, който при всички случаи щеше да е кървав. И щеше да бъде щастлив, ако на другия ден трябваше да се оплаква само от няколко бягства. Но как можеше Асранир да не си дава сметка за всичко това? Как можеше да не разбира, че скоро щеше да се окаже сам, ако не направеше нещо? До такава степен ли не му пукаше, както изглеждаше? Родлан не разбираше. Със сигурност обаче предпазливите предупреждения, които беше отправил към свещеника, като че ли не го разтревожиха. Дори не го заинтересуваха. Руните, начертани от Асранир, образуваха пръстен около наемниците и конете им. «Внимавай хората ти да не излязат от този кръг», беше казал свещеникът на Родлан. «Той ще ви пази от тъмнината в мое отсъствие. Но не отговарям за нищо, ако някой от вас излезе извън него». Разбрали? Да, свещенико. Пожелавам ви да е така. При тези думи Асранир съвършено спокойно беше яхнал сивия си кон. Противно на това, което твоите хора и ти самият мислите, тази свещена нощ е неочаквана придобивка. Скоро всичко ще свърши. По волята на Елвантир и благодарение на родената от него тъмнина. Тогава беше подкарал коня си в тръс, без да погледне назад а в това време наемниците се скупчиха около началника си. «Къде отива?» – попита един от тях. «Не зная», – призна Родлан, – «ти напоследък не знаеш много неща». Засегнат на болното място, Родлан се напрегна. «Ти май имаш нещо да ми кажеш, а, сет!» Двамата мъже се измерваха с поглед. Наемникът пръв сведе очи, но съвсем неохотно. «Не», – продума той. «Сигурен ли си, сет?» Съвсем сигурен. Настоя Родлан. Да, отвърна другият, като отстъпи. Тогава си затваря и устата, разбрали, и тъй като Сет не отговаряше, повтори. Разбрали? Да, разбрах. Тогава Родлан се обърна към останалите от малки отряд. Ако някой друг иска да каже нещо, сега е моментът. Тук и сега. Някой се колебаеха. Началникът на наемниците понесе и изтърпя няколко лоши погледа, но никой не посмя. Добре, прикривайки облегчението си, той замълча за миг, после каза високо, сякаш нищо не се е случило. Руните на свещеника ни пазят от тъмнината. Но никой да не е посмял да премине зад тях. Всички потвърдиха и се обърнаха към невидимата бариера, която ги пазеше от мъглите на тъмнината също като тях Родлан се питаше какво беше тръгнал да прави Асранир и защо ги беше оставил сами. Изоставяше ли ги? Но в такъв случай защо си беше направил труда да ги предпазва? Със сигурност не беше от душевна доброта. Освен това, все още се нуждаеше от тях, нали? Тапачката, която преследваха още от Вейлт, нямаше да излезе сама от тази командерия. Като прогони тези въпроси от ума си, Родлан заповяда – Естал, погрижи се за огньовете. Йорк, ти поемаш първата стража. Олами и Калгрин, идете при конете. Внимавайте най-вече да са добре завързани. Иначе никой не беше гладен, а и отдавна и последният мях с вино беше изпит, така че беше безсмислено да се пазят хранителните припаси. Не беше необходимо да се организират и смените на стражите. Но все трябваше да се прави нещо, макар че Родлан се съмняваше, че той или някой друг ще може да заспи. От височината на хълма, на който се бяха разположили наемниците, можеха да се видят огньовете на малката командерия в далечината. Изглеждаше доста безпомощна и изолирана, изгубена под огромната мъглявина на звездното небе. Колкото до свещеника на Елвантир, той беше изчезнал в тъмното. А Сранир съвсем не се беше отдалечил. Щом като се изгуби от погледа на другите, той слезе от коня и седна на земята с кръстени крака, като само главата и раменете му се подаваха над мъглата. Носеше качулката си и шлема от черна стомана с ярко-червени орнаменти. Беше сложил ръцете си, облечени в ръкавици, върху коленете, гърбът му беше изправен, а погледът, прикован в далечината, безизразен, извън този свят. Когато мигът настъпи, той се остави с тяло и душа на тъмнината. После с глас, който идваше от дъното на гърлото му, започна дрезгава, бавна, дълбока песен, която призоваваше към него мощта на Елвантир. Чувате ли? попита изведнъж един от наемниците. Родлан напрегна слух. Тишина? заповяда той тихо. Останалите млъкнаха и се заслушаха, никой не помръдваше. Това е свещеникът, каза Родлан. Той. Той пее. Веднага почувства, че нещо не е наред. Песента на свещеника беше странна. Сякаш се чуваше съвсем ясно и в същото време беше твърде далеч, за да бъде доловена. Може би се моли, предположи Олам. Да, отвърна Родлан. Може би. Смутен, той помисли малко и добави. А Сранир каза, че това е. Свещена нощ. Може би за това се моли. И науверено вдигна рамене. Свещена нощ. Израмжа един от наемниците. Изплюса на земята с омраза и ярост, но в неуверения му поглед, с който огледа наоколо, се четеше страх. Инстинктивно, без дори да си дават сметка, всички се събраха в центъра на кръга, който ги пазеше, колкото се може по-далеч от тъмнината. Обземаше ги скрит страх. Отначало Родлан си помисли, че песента на свещеника беше причина за това. Протяжна, страховита, тя караше вътрешностите им да се преобръщат. Но не, имаше нещо друго. Конете станаха неспокойни. Родлан усещаше, че сърцето му бие все по-силно и се втренчи в мъглата, която ги обгръщаше. Нещо ставаше, чувстваше го. Нещо ужасно и опасно. Родлан се обърна натам, там, на където беше тръгнал с сякаш се надяваше да го види, че се връща. На празно! Гел! Гледайте! каза един от наемниците. Маглата? тя, станала още по-плътна, маглата около тях се издигаше на високо. Като че ли някаква сила я тласкаше към невидимата стена, издигната от свещеника, и тя се опитваше да я премине. Родлан се завъртя няколко пъти около себе си. Мъглата на тъмнината неумолимо се издигаше и той нищо не можеше да направи. Какво ще правим? Попита го наемник на име Вел. Той не отговори, устата му беше пресъхнала, а стомахът му се беше свил от страх. Всички ще изпукаме? Извика Вел. Аз се махам. За малко и други да тръгнат с него към конете, но като се съвзе, Родлан го задържа за ръкава. Вел, какво правиш? Махам се! И дума да не става, че ще остана тук да чакам. Да. И къде ще отидеш? А. Къде? Вел не отговори. Погледни, по дяволите. Настоя Родлан. Погледни наоколо. Наистина ли искаш да се хвърлиш навън? Ама върви, моля ти се. Но повярвай ми, тук все още сме на сигурно място. Вел се отскубна с силно движение, срамо. Трепереше, но като че ли разумът му се връщаше. А, така ли? Ти пък какво ли знаеш? Отвори си очите, Вел. Още сме живи, нали? И до кога? Родлан вдигна рамене. Прави каквото искаш, каза той. Свободен си да се самоубиеш. Това се отнася и за вас, добави той, като се обърна към другите трима-четирима, които бяха тръгнали след Вел. Обаче тъмнината продължаваше да се надига. Сега вече ги обграждаше стена висока около 2 метра. В мъглата се виждаха някакви призрачни пурпурни форми. Те плуваха на вълни, сякаш носени от капризни течения. Повечето преминаваха слепи и безразлични. Но някои като че ли се интересуваха от наемниците. Приближаваха се и извръщаха към тях празните си орбити. Или поне Родлан си го представяше така. Поне това си мислеше, че вижда или може би си въобразяваше, докато погледът и душата му се губеха в сенките, които бяха толкова дълбоки и толкова. Готови да го приемат. Призив ли беше почувствал, стенания го освободиха от вцепенението му. Паникьосани, конете се блъскаха, опъваха кожените ремъци, които ги държаха за муцуните. Освободиха се и побягнаха. Не се опитвайте да ги върнете, изкръщя Родлан, когато видя, че конете изчезват в тъмнината. Ненужна заповед. Родлан забеляза, че погледите на хората му са празни, сякаш са омагиосани. Самият той също чувстваше, как го обзема някакво вцепенение. Изведнъж си даде сметка, че напевната песен на свещеника Голюле, отнася, успокоява и притъпява волята му. Съпротивляваше се с всички сили. Асранир, изрева той. Асранир, сега вече разбираше. Тази свещена нощ е неочаквана придобивка. Скоро всичко ще свърши. По волята на Елвантир и благодарение на родената от него тъмнина. Скоро всичко ще свърши. Асранир! В този миг тъмнината се изля като прилив, който от нас я е дига и Родлан си спомни оплашено, че свещеникът беше начертал руните на кръга за защита с меч за жертвоприношение. Искрещя, когато тъмнината го погълна. Свещеникът на Елвантир се усмихна под шлема си, когато тъмнината прие душите, които и принасеше в жертва. В мъглите се пробуди сила, която бързо започна да расте. Когато Леня се събуди в лечебницата на командерията, брат Ярал беше до нея. Тя искаше да се изправи, но той я е спря с внимателно, но силно движение на ръката. Спокойно, каза той. Спокойно, тук сте на сигурно място. Тя погледна наоколо си. Сините й очи блестяха от тревога на светлината на свещите, бледото й лице контрастираше на фона на черните й коси. Къде съм? В командерията гората на Гилдер. Аз съм брат Ярл, спомняте ли си? Колко? Колко време съм спала? Само няколко часа. Още е тъмно. Тогава тя разбра, че облечена в чиста нощница и докосна свърха на пръстите си превръзката, която пристягаше челото й. Превърза храните ви, обясни Яро. Скоро ще сте на крака. Имате нужда просто от почивка. Къде са ми дрехите? Чисти и изгладени, каза монаха Трицър. Ще ви ги донесат. Искам ги сега. Трябва да тръгвам. Никъде няма да ходите. Тя се ядоса. Но аз трябва да тръгвам. Не и през нощ на тъмнината. Нощ на Недовърши, поразена. Тук сте на сигурно място. Тъмнината не може да премине нашите порти. Вие сте под наше покровителство. И под покровителството на Ейрал. С показалеца си Ярл се прекръсти на сърцето. Тогава утре, каза Леня решително. Ще тръгна утре на зазоряване. Изтощена сте. Имате нужда да възстановите силите си. Утре! Яро погледна младата жена и не му беше трудно да разбере, че решителността й беше напълно категорична. Именно тази решителност я беше довела чак до тук, като беше преодоляла изпитания, които монахът Рицар можеше само да си представи. Но и точно тя за малко не я беше погубила. Толкова спешно ли трябва да се срещнете с отец Домнис? Попита Яро. Стресната, тя се вгледа в него. Точно както той очакваше, тя не си спомняше какво беше казала, когато за миг бе дошла в съзнание малко преди това. Как? Как разбрахте? Преди малко, когато не бяхте на себе си, проговорихте. Изглеждаше като че ли бълнувате, после отново изгубихте съзнание. Молехте да ви отведат при отец Домнис. Звучеше като въпрос на живот и смърт. Погледът на момичето се замъгли. Да, много е важно. Защо? трябва да му предам едно съобщение. Изключително важно съобщение. Но не искате нищо да ми кажете за това. Не! Ярл въздъхна. Ние сме готови да ви помогнем. Но ще трябва да говорите с нашия командор. Каквато и да е тайната ви, с него тя ще е добре запазена. Леня помисли. После примирено каза. Приемам. Добре, каза Ярл. Искате ли да отида да го доведа сега? Да, благодаря. Монахът Рицар стана. Нарочно не беше казал нищо за меча на кралете. Последно нещо. Да, един свещеник на Елвантир ви преследва. Знаете ли кой е? Казва се Асранир, каза девойката с разтреперан глас. Той, той тук ли е? Какво иска от вас? Иска да изтръгне от мен една тайна. Но по-скоро ще се убия, отколкото да попадна в ръцете му трябва ли да се боим от него? Леня не отговори, но погледът ти, едновременно тъжен и ужасена, беше повече от достатъчен. В коридора Яро намери Рилт, който чакаше пред вратата. «Пази я!» – каза той. И най-вече да не напуска тази стая. Новакът кимна, че е разбрал. И... И внимавай много с нея, добави монахът Рицар полугласно. Новакът отново кимна но този път не така уверено. Ярл тръгна, като си мислеше за леня. Беше убеден, че направи добре, като не спомена меча на кралете. Благодарение на това девойката беше казала повече, отколкото си мислеше, и сега той беше убеден, че тайната, която тя пазеше, се отнасяше до изгубения меч на върховните крале. Дали беше намерена? Свещениците на Елвантир бяха отшелници. Те не напускаха сенките на своите храмове за нищо и никакво. Но какъвто и да беше истинският залог в цялата тази работа, Леня не казваше всичко. Без съмнение от предпазливост или от недоверие. Или може би просто защото трябваше да крие компрометиращи истини. Изведнъж камбаната заби тревога на оръжие. Когато излезе на двора, камбаната продължаваше да бие. Неколци на монаси и рицари бързаха да се качат на стените, но повечето вече бяха там, обърнати навън, с шлемове и щитове, неподвижни, като въоръжени статуи. Ярл спря един новак, който минаваше. Иди да намериш Рилт в лечебницата. Кажи му да ми донесе шлема и щита. Да, месир. Като освободи новака, Ярл прекоси двора с големи крачки и изкачи, като ги взимаше по четири стъпалата, които водеха към обходния път над главната порта. Камбаната млъкна в мига, когато той стъпи там. Бързо забави крачка. Над командерията внезапно се спусна тревожна тишина. И той зае мястото си на бойниците, а в това време се надигаше немощно стенание, което не идваше от вятъра. Тъмнината пееше и песента и беше призив. В мъглите се приближаваха силуети, които се виждаха до бедрата като че ли прииждаха от всички страни. Сиви, безплътни, костеливи рамене и изпъкнали ребра, хлътнали кореми, вървяха напред прегърбени, а ръцете им се поклащаха. Вампирки идват от гората, каза Едрас. Яро извърна глава към командура, който не изпускаше тъмнината от очи и продължи. Отвръщат на призив, призивът на жреца и на тъмнината. Вампирките бяха трупове, обладани от тъмнината. Монасите рицари знаеха, че гората ги приютява. Дори на няколко пъти бяха правили експедиции против тях, когато бродеха прекалено близо до пътеките и застрашаваха пътниците. Но не знаеха, че са толкова много. И най-вече никога не ги бяха виждали да излизат от гората, дори в най-тъмната и страшна нощ на тъмнината. Проклет жрец, рече Едрас през зъби. Ярл се обърна и дочу стъпките на Рилт. Сложи си шлема, който младежът му подаде, после взещите си в ръка. Благодаря, Рилт. Новакът не отговори. Стоеше като изтокан, хипнотизиран от ужасната гледка, която се разкриваше отвъд стените. Все пак Ярл успя да привлече погледа му. Всичко е наред, Рилт. Ще ги отблъснем. Да, месир, каза младият гигант. Като се мъчеше да изглежда спокоен. Простете ми, само лудите не се страхуват, Рилт. Истинската смелост не е в това да победиш тези страхове, а да не им обръщаш внимание. Разбираш ли? Да, Месир, сега се върни при нашата болна. Искам да я заведеш в църквата и да се затворите там с другите нови. Въоръжете се, каза командорът. Но се барикадирайте и не се опитвайте нищо да правите. Каквото и да се случи. Чакайте да ви повикаме, каза накрая Ярол. Или слънцето да изгрее, на вашите заповеди. Светлината на Ейрал да те води. Рилт размени прощален поглед със своя учител. После смутено изчезна. Вампирките идваха безбройни. Ръцете им късаха парцали от мъглата. Зъбите им стърчаха. Очите им блестяха жестоко и алчно. Всички напредваха с големи крачки към командерията, сякаш водени от една единствена воля. Вдясно от Ярл стоеше командор Едрас. Ярл погледна наляво и видя профила на брат Лето. Той се беше втренчил в някаква далечна точка и тихо се молеше, устните му леко помръдваха. Бяха пет десетина. Бяха 15 монаси и лицари, 15 ветерани, прекарали целия си живот в армията, единственото, което имаха, за да отблъснат орда, появила се от тъмнината, беше мечът, смелостта и вярата. Яро си помисли за тези мъже, с които беше прекарал години от живота си Гардион, Тален, Реал, Илас, Ирилт, новите. Колци нали ли да умрат тази нощ на стените на тази изгубена командерия? Няколко вампирки бяха стигнали до границите на мъглата. Въпреки нетърпението, което ги разяждаше, те не смееха да преминат свещените граници, обикалящи командерията. Поклащаха се, ръмжаха, плюеха. Удряха с ногти в празното и хвърляха погледи, изпълнени с омраза и алчност към неподвижните монаси. Ярол знаеше, че не биваше да позволяват да ги заблудят внезапните им жестове и гротескните им движения на лошо сглобени кукли. В необходимото време можеха да покажат невероятна бързина и гъвкавост а особено способни бяха на огромни скокове. Песента на тъмнината замлъкна. Под голямата мъглевина настъпи тежка тишина. Едра си извади меча си и всички го последваха. С милостта на Ейрал, извика той. С милостта на Ейрал, повториха братята в един глас. Да бъде волята му, да бъде волята му, да живее светлината му, да живее светлината му. Вампирките нападнаха. Сред дивашка олелия те преминаха кръга на белите стълбове. По сухите им тела се появиха димящи изгаряния. Няколко се подпалиха и се строполиха с крясъци, разкъсани от бял огън. Но повечето преминаха и се струпаха под стените на командерията, започнаха да се изкачват, хвърляха се отново и отново, като се опитваха да се вкопчат в тях. Някои успяха да стигнат до укрепленията и започна неравна битка между монасите, рицари и тъмнината. Докато отсичаше главата на първата си вампирка, Ярол си помисли за Леня и нейните тайни. Белия дракон не можеше да желае смърта й. Закле се да я пази до последния си дъх. Краят на пролета на 1548 г. Кралският дворец, когато се завърна в Ориал, след провала на преговорите, които беше пожелал и пазил, принц Алдаран отказа да се подчини на исканията на кралицата, която, загрижена единствено за амбициите, които хранеше за него, настоя той да напусне и да разпусне ониксовите гвардейци. Хроники, книга за войната на тримата принцове. Кралица Селиан задържае Стеварис в края на един съвет, докато министрите и секретарите се оттегляха. Когато вратите се затвориха, кралицата стана и, сигурна, че Естеверис я следва, излезе на голям балкон, пазен от двама барчици в ливреи, застанали до стената. Отиде до балюстрадата, затвори очи и се наслади на ласките на слънцето върху лицето си. Останал назад, Естеверис чакаше, заел поза, изразяваща почитание и скромност. Ако не бяха пръстите му, отрупани с пръстени и скъпоценни камъни и прекомерния лукс на бродираната му роба, всичко в него напомняше духовника, какъвто беше, преди да стане министър. Най-накрая кралицата се обърна с лице към своя пръв министър. Вчера говорих с принц Алдаран оповести тя. Естеварис чакаше. Благодарение на своя шпионин, той вече знаеше всичко за разговора, който кралицата и синът ти бяха провели предишния ден. Но тъй като на кралицата й харесваше да разкаже, отказа да напусне командването на черните гвардейци, Обясни тя. Не успяхте ли да го накарате да чуе гласа на разума? Не. Така че реших да разпусна Ониксовата гвардия. Зная, че тя е под властта единствено на Върховния крал. Но вие ще намерите начин да уредите това, нали? Може би с някой от тези декрети, чиято тайна познавате. Естеверис се поклони. Разбира се, господарки. Но не каза нищо повече което беше достатъчно, кралицата да застане на штрек. Не го ли одобрявате, господарке, ако решението ви е взето? Искам да чуя мнението ви. Министърът се поколеба само няколко секунди. Не поемате ли риска да си навлечете гнева на принца? Няма да продължи дълго. Познавам сина си. Несъмнено. Все пак привързаността на принц Алдеран към Ониксовата гвардия е голяма. За него тя е средството да отдаде почит на рицаря лорн. При името на Лорн кралицата се напрегна. Мразаше да го споменават в нейно присъствие, особено за да й припомнят влиянието, което той упражняваше върху синей. Принц Алдеран е още млад, продължи Стеварис. Понякога любовта му е кратка, но винаги е искрена. Би могъл да реагира. Импулсивно. А дали наистина това е, което желаем? Кралицата се поколеба. Тя беше висока, мургава, все още красива. Живия ти, блестящ, страстен поглед контрастираше с обичайната студенина на чертите й. Не, съгласи се тя. Но тъй като изглежда, че доста време сте размишлявали над този въпрос, какво предлагате? Алан ми се съпротивлява и вече достатъчно много му отстъпих. Предлагам доходите, отпуснати от кралската съкровищница на черните гвардейци да не бъдат подновени. Кралицата вдигна рамене. Винаги беше готова да покаже презрението си. И какво от това? Забравяте ли, че моят син е принц на Лангър? Той е богат. Доходите от неговите имения ще му позволят охолно да поддържа Ониксовата гвардия. Без дори да говорим за кралската издръжка, която му се плаща. Но може би мислите и нея да прекратите. Естеверис беше свикнал с сарказмите на кралицата. Поклони се и обясни. Нека посочим на принца неговите отговорности, господарки. Трябва да бъде съвършено ясно за него и за всички, че Ониксовата гвардия вече е единствено и само негова отговорност. Така не му отстъпвате. Но публично отбелязвате своето несъгласие, като му давате свободите, които той като че ли отстоява принц Алдаран иска Ониксовата гвардия така да бъде, да я поддържа и да я командва, както желае. Но от сега нататък тя ще е единствено и само негово задължение. Кралица Селян размисли, като хапаше долната си устна. Струваше и се, че идеята на Естеварис все пак показваше известна слабост, нещо, което тя ненавиждаше. И все пак трябваше да щеди сина си без обаче да му отпуска юздата твърде много. Добре, съгласна съм, каза тя. Естеварис се поклони, показвайки по този начин каква чест му оказваше кралицата, като приемаше предложението му. Но той знаеше, че с нея победите винаги бяха краткотрайни на бойното поле на горделивостта. Така че министърът не се очуди, когато тя добави. Няма никакво съмнение, че Алан ще реши да задържи командването на Ониксовата гвардия и да я издържа със собствените си доходи. Разбира се, при това положение не мога да стоя просто така и да не реагирам, каза кралицата, като мислеше на глас. Хората няма да разберат. Ще се питат, погледа ти се зарея в далечината и тя замълча, докато Естеварис я наблюдаваше. Познаваше я много добре и знаеше какво я измъчва. Кралицата не искаше да държи сина си далеч от делата на Върховното кралство. «Да се възползваме от парада», каза кралицата и се усмихна. «Простете, господарке, да забраним на Ониксовата гвардия да участва в парада на армията, която се готви да замине за Арканте. Алан ще присъства, но на моята трибуна. Господарке, немислимо е принц Алдеран да бъде държан на страна от обсадата на Арканте. Съвършено очевидно!» Но вие знаете, че единствено принц Ирдъл трябва да бъде въздигнат в светлина. Как да го направим? За начало, нека да дадем на Алан Само командването на неговите скъпиониксови гвардейци. И да не му позволим да участва в парада. Така, понеже принц Ирдъл ще е единственият, когато народът е приветствал, ще бъде и единственият, когато народът ще ни звергне. Има светлини, от които е по-добре да се стои на страна. Министърът направи възхитено изражение. Умело, твърдо умело. Не се опитвайте да ме ласкаете, Естеверис. Зная, че вече сте помислили за всичко това. Важното е хората да си мислят, че причината за немилостта спрямо моя син е единствено от мъстителната ми природа. Да ме вземат за луда, водена от гордостта и злобата, е най-доброто ми уражие. По такъв начин ще се страхуват от моите пристъпи на гняв и няма да търсят по-далеч. Естеверис се поклони още веднъж, много почтително. Краят на пролета на 1548 година. Ориал било поради безразличие, било защото искаше да си даде време да помисли добре, било защото връщането в Ориал го караше да мисли, че там без друго щеше да се върне към съдба, която искаше да отпласне. Лорн пропътува на кон, без да бърза дългите левги, които разделяха за планини от столицата на Върховното кралство. Пътуването му беше самотно и спокойно, доколкото една душа, обитавана от тъмнината, можеше изобщо да е в мир. Хроники и книга за рицаре с мече. Ориал се простираше върху девет хълма, който обграждаха десети, заед изцяло от комплекса на кралския дворец. Прекосявана от река Ердър, столицата беше огромна, до такава степен, че никой не знаеше точния брой на кварталите, някои от които преминаваха в други или пък миниатюрни и притиснати, често се оказваха забравени. Той беше столица на Лангър, преди да стане столица на Върховното кралство. Беше градът на всички върховни крале, а преди тях, преди войните на мрака, когато божествените дракони царуваха, беше градът на Ейрал, белия дракон на светлината и на познанието. Днес Ориал беше политическото и дипломатическо сърце на Върховното кралство, което означаваше и на цял и Мелор. По-населен и арогантен от когато и да било, той благоденстваше, опасен от високи крепостни стени и винаги закрилен против тъмнината от бдителните кули, които валмирските магове някога бяха построили за него. Десет укрепени порти пробиваха стените му, като главна беше Бялата порта, наречена така, тъй като беше посветена на Ейрал. Лорн се смеси с тълпата от търговци и пътници, които чакаха да влязат в Ориел. Те идваха от всички провинции на Върховното кралство и от други страни. Под топлото слънце и в надигналия се прахоляк хората вървяха бавно и говореха лангрийски, вествалски, алгерски, иредийски и дори есторийски или скански сред крясъци на животни, разправи, заплахи, призивите към ред на войниците, които задържаха тълпата, скърцането на каруците със стока и на ръчните колички. Лорн нарочно беше избрал най-посещаваната и най-задръстената с хора сред портите на столицата. Държеше коня си за юздата, а сканският му меч беше затъкнат на гърба. Лявата му ръка беше увита, все едно е ранена, за да скрие каменния печат, който я бележеше. Лорн беше свалил черните си очила, но понеже беше принуден да пази по-светлото и по-слабо от очите си, го беше скрил под дебела препаска, която го правеше да изглежда като едно ок. С черните си коси, дълги до раменете и за горелия си тен лесно можеше да мине за чуждестранен наемник. За Сърмец, например. Или за Валмирски заговорник. Авантюристите и войниците изобилстваха в Ориала и никой надяваше се Лорн нямаше да се очуди да види, че идва още един. И все пак по-добре беше да е предпазлив. Разбира се, Лорн беше мъртъв и поради това се съмняваше, че някой ще го търси. Но шпионите на министър Естеварис наблюдаваха плътно както Върховното кралство, така и неговата столица. Те бяха навсякъде, на градските порти, в хановете, на тържищата. Разбира се, имаше и доста изявени информатори, на които министърът плащаше заплати но най-вече беше публична тайна, че всяко сведение можеше да струва пари и човек нищо не губеше, ако съобщеше за подозрителни движения или за пристигането на нов съсед. Това можеше дори да донесе голяма печалба, само да знаеш към кого да се обърнеш, а сведението да се окаже полезно за полицията. Така че беше достатъчно нещо съвсем незначително, по което някой да забележи Лорн и някой агент на Естеверис – от усърдие или по навик, да реши да се заинтересува от него. Кой можеше да каже какво щеше да излезе от това? Копиеносци и арбалетчици стояха на пост на влизане и на излизане под двата големи свода на портата на Ерал. Други стояха вътре, на тротуарите. Те принадлежаха към Пурпурната гвардия, чието 20 полка отговаряха за крепостните стени и за улиците на Ориал. Жестоки и подкупни, те на драго сърце злоупотребяваха с властта си, за да се обогатяват, всички ги ненавиждаха, но не от тях Лорн се страхуваше най-много. Боеше се от онези, които не се забелязваха лесно. Онези, които дебнаха отдалеч или изглеждаха заети с нещо друго. Онези, за които не можеше да се оглеждаш, без да привлечеш вниманието им и веднага да станеш подозрителен. Онези, които, може би, също като него се бяха смесили с пътниците. След като тъпка на едно място под свода, на горещината и в полумрака, Лорн се намери на открито с задоволство, което внимаваше да не му проличи. Спря за миг, направи се, че се колебае на къде да поеме. После, като се надяваше, че не го следят, тръгна по една улица, по която имаше само ханове и конюшни. Знаеше, че не се е измъкнал. Първо, защото може би го бяха забелязали. В такъв случай този, който го дебнеше, щеше да изчака да се отдалечи, за да започне дискретно да разпитва за него, когато най-малкото очаква. А освен това, защото се намираше в свободен квартал, където предпазливостта беше особено препоръчителна. В Ореал свободните квартали не заслужаваха името си. Разположени до портите или до търговското пристанище, те бяха свободни само доколкото пътниците имаха правото да престоят в тях няколко дни, без да представят паспорт. На другите места всеки беше длъжен да обяви самоличността си пред хазяите или ханджиите, които бяха длъжни да водят точен регистр на разположение на властите. Така че свободните квартали приютяваха чужденците, авантюристите, пътуващите търговци. Бяха квартали и на всякакви видове търговии и контрабанда, където можеше да се купи всичко, стига да има цена. Но тъй като гъмжаха от доносници, в крайна сметка се оказваха най-наблюдаваните квартали на столицата. Естеверис знаеше всичко, което ставаше там, всичко, което се даваше под наем и се продаваше. Слуховете твърдяха също, че от посредник на посредник министърът получава своя дял от всяка печалба. Главорезите от Пурпурната гвардия също не се лишаваха. Лорн остави коня и нещата си в една конюшня. След това, тъй като беше жаден, бутна вратата на една кръчма с нисък таван и също толкова мрачна. Виното беше средна ръка, но пивко. Лорн го изпи, като се ослушваше, неизвестен и мълчалив, седнал заедно с други мъже на голяма маса и излъскана с восък за свещи. Всички говореха само за обсадата на Арканте. Тъй като преговорите поискани от принц Алдаран, се бяха провалили, като за малко не бяха стрували живота на брат му, епископа на Стал, армията се готвеше да се присъедини към частите, които вече обграждаха Арканте. Голяма армия, която лагеруваше в околностите на Уриел и чието командване щеше да поеме принц Ирдел. Толкова голяма, впрочем, че хората се питаха дали Върховното кралство щеше да може да я издържа дълго време, на което някои отговаряха, че Арканте бързо ще сложи оръжие, а други предричаха дълга обсада и скорошно налагане на изключителни данъци. Така или иначе, не завършваха ли винаги по този начин капризите на могъщите? С нови данъци. Лорн не остана дълго. Напускайки успокояващия полумрак на кръчмата, той присви очи на слънцето и се отдалечи спокойно. Като дебнеше с крайчеца на очите си, направи няколко кръга завъртя се по едни и същи улици и когато се увери, че не го следят, влезе в един от многобройните параклиси, посветени на Ейрал, с които градът се гордееше, освен с църквите си и с великолепната си катедрала. Но съвсем не го избра случайно. Параклисът беше скромен и спокоен, през стъклописите проникваше жълто-синя светлина. Пейките бяха почти празни, а клисарят, който дремеше в един ъгъл, седнал на един стол, едва отвори очи, когато Лоран влезе и се приближи до ултара. Свещи от бял восък горяха под статуята на белия дракон, а на ногтите му бяха закачени малки хартийки, свити на руло и завързани с разноцветни панделки. Тези хартийки бяха все послания, отправени към Ейрал, молитви, желания, молби, благодарности. Свещениците редовно ги отнасяха и когато вятърът духаше от юг, ги изгаряха с тържествена церемония, така че димът да отнесе мислите на вярващите до планините на Лангър, където Ейрал ги приемаше. Обикновено цветът на панделката отговаряше на естеството на посланието. Така че имаше най-вече бели, сини и червени. Няколко бяха жълти, а имаше и две-три зелени. Но никоя не беше черна като тази, която Лорн използва, за да закачи на четвъртия нокът на дясната лапа на статуята малкото руло, което беше приготвил и в което нищо не пишеше. Учителю, Сибелиус вдигна глава от тежкия тон, който четеше, седнал на работната си маса. Да, един посетител. Главният архивар се изненада. Неочакваните посещения бяха повече от редки в кралските архиви, от които като че ли никой не се интересуваше. И все пак архивите бяха памета на Върховното кралство, което сега беше застрашено от амнезия поради липса на персонал и на финансови средства. В кралския дворец, неколци на министри и съветници смятаха, че всичките тези стари бумаги в края на краищата струваха твърде скъпо. Името му, не зная, учителю. Пътник е. каза, че иска да ви предаде много ценен документ. Любопитството на Сибелиус се пробуди. Кой ли можеше да идва да го види в неговия отчаиващ свят от прах? дърво, хартия и мастило. И какъв можеше да е този документ? Добре, каза той. Ще го приема. Младият слуга излезе, като остави време на Сибелиус да стане и да се поправи. Минал 60-те, той беше среден на ръст, но леко прегърбан от годините, които беше прекарал наведен над книгите. Погледът му беше буден, брадата му беше грижливо подрязана и на слепоочията се сливаше с корона от къса коса. Брадата и косата му бяха еднакво чисто бели. Пръстите му бяха изцапани, смастило, беше облечен скромно и си изтупа ръкавите, за да махне праха по тях. Влезе един мъж, чийто силует се стори странно познат на главния архивар. Но тъй като книгите не обичаха нито слънчевите лъчи, нито пламъчетата на свещите, източниците на светлина бяха редки в кралските архиви. Полумракът не позволи на Сибелиус веднага да познае посетителя. Трябваше Лорн да пристъпи напред и да махне превръзката от дясното си око. Добър ден, Сибелиус! Поразен от изненада, Сибелиус за малко не извика, но Лорн бе по-бърз, хвана главата му с лявата си ръка и му запуши устата с дясната. Всичко е наред, Сибелиус! Не съм призрак и не съм дошъл да ви тормозя. Чисто и просто съм жив но трябваше да ме мислят за мъртъв. Сега може ли да си махна ръката? Главният архивар кимна и Лорн го пусна. Лорн, възкликна си Белиус тихо. Лорн, повтори той, като отида да се увери, че вратата на кабинета му е добре затворена. Лорн, след пожара в черната кула, той беше от онези, които бдяха над леглото на Лорн, докато той агонизираше, после от онези, които му отдадоха последна почет. Беше носил траур за него. Съжалявам, че ви изиграх този лош фарс, приятелю. Но в интерес на истината не аз съм авторът. Сибелиус трябваше да седне. Беше видял Лорн мъртъв. Студен. Неподвижен. Къ? Как? Дрога, направена от един валмирски макалхимик. Изпийте я и ще изглеждате като труп в продължение на три дни. Впрочем, съвсем същото усещане имате и когато се събудите. Но защо? Казах ви, по-добре беше да ме смятат за мъртъв. За моя сигурност. В противен случай, онези, които се опитаха да ме убият, щяха да се върнат рано или късно и да довършат делото си. Естествено, Сибелиус разбираше. Но изумлението му беше толкова голямо, че му беше трудно да мисли, да успокои емоциите си, да направи връзка между всички мисли, които се блъскаха в главата му. Отчасти продължаваше да не вярва и трябваше да се убеждава отново и отново да си повтаря непрекъснато, че не сънува, че Лорн чисто и просто беше тук, пред него. И че беше жив. И изведнъж сякаш получи просветление. С влажни очи и широка усмивка на уста си бели остана и отиде да прегърне горещо Лорн. Лорн! Лорн, приятелю! Ако знаете какво щастие е за мен да ви видя отново, толкова е. Ненадейно, рече Лорн шеговито. Да, ненадейно, но не се подигравайте. Вие сте знаели. И сте си мислили, че все някой ден ще се върнете. Но ние, ние, Сибелиус спря, отдръпна се от Лорн, изведнъж го изгледа подозрително и попита. Защото все пак не съм аз единственият, който? Лорн се засмя. Не, Сибелиус. Не. Тогава кой знаеше? Или по-точно, кой знае? Лорн се замисли. Не много хора. Алан и граф Телжен. Не. Варт, Логан и Ерас. В този списък липсваха няколко имена, но Лорн не искаше да каже повече. Не е Елисия. Учуди се главният архивар. Нито брат Еленцио. Не! Това, че нищо не знаят, ги пазаше, както тях, така и мен. Това се отнася и за вас. Да, да, разбира се, каза си Белиус. Въпреки това обаче, той не успяваше да сдържи известно огорчение. Огорчение, че може би е бил преценен като недостоен за доверие. Или по-просто казано, че е бил държан на страна от важна тайна. А сега, когато се съвземаше от чувствата си, най-гордаливата част от него смяташе, че е заслужавал да знае. Почувства се истински наранен в името на приятелството. Лорн се досети какво мисли архиварят. Не аз избрах кой да знае и кой не, каза му той. Дори не бях в съзнание. Алан и Тължен са решили всичко. Те организираха и направиха всичко. А без тях, може би, днес щях да съм мъртъв. Но вие сте жив, приятелю отново се зарадва Сибелиус, като прогони лекото недоволство, появило се у него. Той беше добър и великодушен мъж. Но най-вече беше искрен приятел, зарадван истински, че отново вижда своя другар. Главният архивар изпитваше към Лорн близост, сякаш бяха братя по уражие. Но аз продължавам да си мисля, каза той като смръщи вежди. Вие не ми казахте дали кралицата знае. Знае ли? Тя смята, че съм мъртъв и това е много добре. Дори ми се ще да продължи да мисли така колкото се може по-дълго. Сибелиус се окукори. Все пак не мислите, че тя е могла. Аз я унизих, Ангбурн. Съмнявам се, че изобщо някога ще ми го прости. Но чак пък да нареди да ви убият. Има и други заподозрени. И за да може най-добре да се отдели вярното от невярното, ми е необходимо още известно време да остана в сянка. Ето защо дойдох по този начин при вас. Значи не възнамерявате да? Възкръснете? Не! Вашето доверие е чест за мен, Рицарю. С мен вашата тайна е в безопасност. Зная, Сибелиус, мога ли да направя нещо за вас? Искате ли ви подслоня? Моят дом е и ваш? Не. Това би означавало да ви изложа на опасност. А може би шпионите на Естеварис ви наблюдават? Мислите ли? Разтревожи се Сибелиус. Лорн се усмихна безразлично. Ако научите, че е точно така, много ли ще се изненадате? Главният архивар се замисли над въпроса. Не, съгласи се той. Излиза, че нищо не мога да направя, за да ви помогна, така ли? Имам малко пари. Нямам нужда от пари, благодаря. Дойдох просто да поздравя един стар приятел. Стар приятел, когато впрочем ще изложа на опасност, ако остана по-дълго. Кръчмата се намираше близо до търговското пристанище на Ориал, в квартала на корабите. Това беше един от най-лошите квартали в града, където моряци, авантюристи, контрабандисти и кръци идваха да търсят развлечения и да въртят далавери. Неговите улички и пасажи образуваха истински лабиринт, в който пурпурната гвардия влизаше само в крайен случай. Кръчмите и публичните домове никога не затваряха. Задните дворове бяха видели много прерязани гърла, а някои необитаеми места бяха истински гробища. Лорн трябваше да се наведе, за да влезе. Като остави вратата да се затвори зад него, той огледа залата, изпълнена с дим от лули, долнопробни пури и газови лампи. Беше претъпкана и мрачна, ниска, смърдяща. Шумът от разговорите беше оглушителен. Лорен привлече само няколко безразлични погледа. Видът му на наемник тук не правеше никакво впечатление. Той видя едно свободно място на тезгяха и тръгна натам, заобиколи една маса, на която моряци пиеха и се смееха с няколко пияни жени, облакати се и поръча чаша бира, която плати веднага. Бирата не беше толкова лоша, колкото можеше да се очаква. Силна и ароматна. Тя му подейства добре и той си даде сметка, че трябва да внимава с нея, за да не се напие. Повика мъжа с кожена престилка, който му я беше сипал от една от бъчвите, подредени край стената зад него, и попита: Има ли кеш вътре? Мъжът кимна утвърдително. Още една, попита той. Може би по-късно. Мъжът вдигна рамене и престана да се интересува от Лорн, който се обърна с гръб, опряна тезгяха и обиколи залата с поглед. Докато посръбваше от бирата си, се запита колко ли може да е часът и дали трябваше да чака още дълго. И ако не дойдеше нито Ярас, нито Логан, къде можеше да избере да прекара нощта? Може би това, че отблъсна гостоприемството на Сибелиус, не беше толкова добра идея. В края на краищата щеше да е само за една-две нощи. Млада жена стана от масата на моряците и за да стигне до тезгяха, се промъкна между Лорн и съседа му. Лорн се дръпна достатъчно, без да мърда от мястото си. Съжалявам, каза момичето с закачлива усмивка. Развързаният и курсаж позволяваше да се види пиш на град. Няма нищо, отвърна Лорн. Погледът му се спря за миг върху гърдите на младата жена, която забеляза и се усмихна по ласкана. Като повика крачмаря по име, тя поръча три гарафи орвалско вино. Бъчвата е празна, отвърна мъжът. Трябва да ида да взема друга от избата. Ами направи го. Не искаш ли нещо друго? Не. Безразлична към недружелюбния поглед, който й отправи кръчмарят, младата жена се обърна към Лорн и почти прилепена към него, започна да го разглежда без притеснение, с лека усмивка на устните и пламнал поглед. Казвам се, Лив, каза тя. Лорн само кимна, докато гледаше настрани. Отдалеч ли идваш? Настоятелно продължи тя. Не, ама така изглежда. Той не отговори. Не ти ли харесвам? Попита тя. Лорн от пиглътка бира. Вече си заета. Какво? С тия типове. Да. Не съм се оженила за тях. Лорн не отговори. Моряците, на които момичето правеше компания, я държаха по и бяха престанали да се смеят и да разговарят. Не ми каза името си, каза момичето, като се приближи още повече. Предизвикателно притисна гърдите си към ръката на Лорн. Той остана безразличен и отвърна. Да, не ти го казах. Жалко, прошепна лив на ухото му. Защото знаеш ли какво? Ами, струва ми се, че между теб и мен би могло много добре да се. Не довърши. Лорн беше хванал китката и дискретно, докато тя се опитваше да му открадне кесията, закачена на колана. Той едва беше помръднал, но хватката му беше здрава и безмилостна. Стисна още по-силно, изви ръката и младата жена се смръщи, като леко наклони рамото си. Ти, причиняваш ми болка. Зная, но ще те заболи още повече, ако се дърпаш. Намръщени, моряците започваха да подозират нещо. Пусни ме, ако. Ако обичаш. Идваш с мен, каза Лорн, като остави празната си чаша. Къде? Тя го гледаше смутено. Всичко, което в началото и беше харесало от този мрачен мъж, на когото личеше, че е опасен, сега я е тревожеше. Изведнаши се стори хладен и безчувствен, в светло-синиото му око блестеше черен пламък, а под превръзката, която скриваше дясното, също се долавяше лошо проблясване. Ще видиш. Усмихни се. Направи знак на приятелите ти, за да ги успокоиш. Не! Не искам. Не ме принуждавай да ти щупя лакътя. Тя се оплаши и се подчини, докато Лорн вече я мъкнеше към вратата и я държеше под ръка, прилепнала към него. Когато излязоха от кръчмата, навън вече беше тъмно. Сигурен, че моряците ще тръгнат след тях, Лорн бутна крадлата в една уличка, после в друга и стигнаха до покрит двор, заринат със стари дъски и натрупани чували. «Остави ме да си вървя», – умоляваше Лив. «Извинявай!» – не исках. Понеже Лорн беше отслабил хватката си, тя се опита да се освободи, но успя само да му обърне гръб, все така здраво хваната в ръцете му. «Пусни ме!» – застанал зад нея, той бръкна в корсажа и хвана едната й гърда. «Не!» «Пусни ме!» но той не я слушаше. Очите му се бяха превърнали в две черни, блестящи топки. Отдавна дремещата тъмнина, която го обладаваше, искаше своята дан. Лорн бутна лив до една каса и грубо я наведе напред. Челото на младата жена се удари в дървото. Докато я държеше така, тя разбра, че той бърка в панталоните си. Разбра какво щеше да й се случи. Не и беше за пръв път и тя знаеше, че беше по-добре да не се съпротивлява. По-добре беше да изтърпи. Не, и тя. Моля те, не така. И аз го искам. Не така. Очите й се замъглиха. Ще ни я оставиш ли после? За тебе ще е чиста, а за нас ще е загрята. Трима мъже се приближаваха по уличката. Някакви мърляви главорези, жестоки и доволни. Задъхан, с едната ръка опряна на гърба на Лив, Лорн се обърна към тях и ги погледна с черното си като обсидиан око. Какво каза? Попита единият от мъжете. Без да знаят защо, те започваха да се чувстват не толкова уверени. Когато има за един, има и за четирима, нали? Опита се да се пошегува най-високият от тримата. Лорн ги изгледа пренебрежително, докато си закопчаваше колана. Но ако предпочиташ да те оставим на мира, каза единият от тях. Вече не се усмихваха. Този път видяха мрачен блясък в окото му и се оплашиха. Но там едва се виждаше. Можеше и да са се объркали. Можеше да е само отражение върху. Стана изневиделица. Лорн скочи върху тях, преди те да успеят да реагират. Не извади меча си. Удари единия по гърлото и му премаза гръкляна почти в същото време хвана другия за яката и грубо го наведе напред точно върху вдигнатото си коляно, като му счупи носа, зъбите и челюста. Третият мъж искаше да извади меча си. Твърде късно. Лорн го сграбчи за китката, вдигна ръката му и я изви. Бандитът падна на колене с гърчено лице, парализиран от болката. Нещо в Лорн искаше да кара другите да страдат. Изви още повече ръката. Лакътят се счупи с пръщене. И мъжът изрева. Лорн се олюля сякаш викът го беше ударил. От черни очите му станаха сиви, после стъклени и накрая нормални с три премигвания и без да разбира. Лорн видя уличката, тримата мъже, единият от които се задушаваше на земята и онова разплакано момиче, оплашено, с което смътно си спомняше, че излезе от кръчмата, но кога? И как? Струваше му се, че се събужда от неспокоен сън, в който е потънал, и сега внезапно се измъква от него. Двамата бандити, които все още се държаха на крака, се възползваха от объркването на Лорн, за да избягат, накуцвайки, като изоставиха другаря си да агонизира. Лорн ги гледаше как се отдалечават. После се обърна към момичето. Към Лив? Да, тя се казваше Лив. Но какво щеше да я направи в тази уличка? Или какво й беше направил? Все така объркан, той искаше да й каже нещо, но тя се нахвърли върху него като фурия. Удари му няколко плесници, преди той да реагира и да я хване за китките. Престанете, повтаряше той. Не искам да ви сторя нищо лошо. Спрете, аз, тъй като тя не го слушаше, трябваше да я отблъсне. Тя падна назад и се удари, после, изгубила изведнъж всичките си сили, се разплака. Той се опита да посегне към нея, но тя се сви и извика Остави ме, мръснико! Разкарай се! Разкарай се! Той се поколеба, и този път тя се разкрещя. Разкарай се! Тогава той се оплаши и избяга. Ярастък му щеше да бутне вратата на кръчмата, когато чу, че го викат. Обърна се и видя Лорн, който излизаше от една близка уличка. Едва сега ли пристигате? Попита Ерас. Да, излага Лорн. Всичко наред ли е? Блети разсеян, Лорн не отговори веднага. Да, каза той. Наистина ли? Лорн забеляза моряците, които се връщаха, след като на празно ги бяха търсили него и момичето. Трудно му беше да мисли и имаше едно единствено желание – да избяга. Всичко е наред. Да се махаме от тук. Заинтригуван, на Ярас му се искаше да разбере от какво като че ли трябваше да бягат. Обаче Лорн вече се беше отдалечил. Хайде! Настойчиво и тихо подкани Лорн. Накъде? Ярас го настигна. Квартала на монетите, каза той и мина пред него, за да показва пътя. Прекосиха Ориал през нощта, като заобикаляха, за да избягнат кварталите, които спазваха вечерния час. Потънал в мислите си, Лорн следваше я разсеяно с риск понякога да се блъсне в него, когато спряха на ъгъла на някоя улица, за да проверят дали пътят е чист. Почти не говореха и се криеха всеки път, когато бившият разузнавач чуваше да се приближава патрул. Кварталът се намираше близо до крепостната стена. Беше простолюдно място, по-скоро спокойно, където беше приятно да се живее. Пристигнаха без премеждие. Тук, каза Ерас. Минаха през една постройка, после поеха по стълби, прекусиха галерия над един двор, други стълби, които ги изкачиха на един допълнителен етаж и стигнаха до врата, на която Ерас почука. Веднъж. Два пъти. Веднъж. Това е ословният сигнал, каза той. Лорн кимна щеше да го запомни вратата се отвори и с едната от остриетата близначки в ръка Логан ги въведе, после затвори и заключи след тях. Лорн се озова в голяма таванска стая, обзаведена скромно, в дъното чершафи, заковани на гредите, отделяха три тесни легла от преплетени ремъци. Подът беше от грубо дърво. В няколко чинийки горяха свещи. Ето, каза я раз, сякаш се извиняваше. Това е всичко. Ще свърши работа, каза Лорн. Спокойно ли е? Много. А в случай на нужда. През покривите, отвърна Ерас, като посочи малка стълба, поставена под голям кръгъл прозорец. Отлично. Тогава Лорн се отпусна и тримата се прегърнаха. Радвам се да ви видя отново. Ние също, рицарю, каза Ерас с усмивка. Логан потвърди скимване, преди да прибере меча близо до леглото си. Гладен ли сте? Жаден. Попита Ярас, като посочи една разклатена маса и три разнебитени стола около нея. Не много, каза Лорн. Това също е добре. Защото се страхувам, че храната ще е оскъдна, за това пък лоша. Ярас донесе бучка овче сирене, парче сланина и черен хляб, увити в една кърпа. Логан сложи чаши и бутилка вино на масата. За щастие, виното е още по-лошо, Добави раз. Това е почти успокоително. Пари ли нямате? Учуди се Лорн. В Аргор той беше дал доста добра сума на своите хора, преди да тръгнат за Ореал. Наемът ни струва цяло състояние, обясни Логан. Лорн не можа да се въздържи и огледа критично обстановката. Предполагам, че гледката си заслужава, иначе. Ярас се усмихна. Всъщност, каза той, това, което плащаме най-скъпо, са въпросите, които собственикът не задава. И тези, на които обеща да не отговаря, ако пурпурната гвардия го попита. Разбирам, каза Лорн. Логан беше сипал вино в трите чаши. Вдигна своята и каза. Добре дошъл в Ориал, рицарю. Докато вечеряха, Лорн почти нищо не разказа за престоя си в цитаделата. Нито каза нещо за срещата си с Керен, нито за разкритията на върховния крал, нито за това, което се беше случило после. Нищо не каза и за това, което беше доверил на Сибелиус. Но се осведоми колкото можа по-добре. Беше изпратил Логан и Ерас в Ориал, за да подготвят пристигането му, за да бъдат те там негови очи и уши, докато го няма. И се бяха разбрали, че ще ги предупреди за идването си като закачи с черна панделка и в различен параклис в зависимост от деня, желание на четвъртия нокът на дясната лапа на статуята на Ейрал. В този момент те знаеха къде да го намерят същата вечер или най-късно на другия ден. Тъй като все още бяха част от черните гвардейци, Логан и Ерас имаха, ако не пълни, то поне точни сведения за последните преговори между Върховното кралство и Арканте. Говореше предимно словоохотливият Ярас, а в това време Логан се грижеше за любимите си шпаги. Преговорите можеха да завършат добре, което щеше да е от полза както за Върховното кралство и за Арканте, така и за принца и за Ониксовата гвардия. Но опитът за убийство, насочен против жал, провали всичко. Един единствен мъж. Така ли? Това е, което знаем. Чух да се говори, че е използвал острие на тъмнината. Истина е. И разбраха ли кой е? Той нападна, като викаше за Арканте, за Ирелис. След това телохранителите на епископа за малко щяха да го пребият от бой. За щастие, черните гвардейци проявиха по-голямо хладнокръвие и успяха да го затворят на сигурно място. Къде е той сега? В тъмниците на Кралския дворец. В такъв случай най-накрая ще каже каквото знае. И ще издаде съучастниците си, ако има такива. Не до там убеден. И я раз свира мене. Несъмнено, каза той. Какво? попита Лорн. Мъжът не е ли разпитван? Напротив. Но според всички черни гвардейци, които са били в досек с него, това е някакъв фанатик. Луд. И все пак някой трябва да е сложил мече на тъмнината в ръката му, нали? Това не е нищо. Разбира се, замислен, лорн изпина един дъх чашата си и веднага съжали. А Алан? Попита той. Как се справя? Ярас се поколеба. До сега, каза Логан, като прибра съвършено смазаното острие на единия си меч, не се е проявил като недостоен за уважение. Както често биваше при Логан, казаното беше едновременно малко и много. Заедно с Варт, Ярас и Логан бяха последните от неколцината ониксови гвардейци, които Лорн лично беше наел. Дуайн беше умрял на крепостните стени на Саарсгард, а Алиям, тежко ранен, беше принуден да се отегли. Така, че те на времето бяха една шепа, но никой не можеше дори да си представи какво можеха да направят заедно. Завинаги ги свързваше братство по оръжие и безрезервна вярност към Лорн. И точно по причина на тази вярност им беше трудно да приемат, че някой друг, освен него, ще ръководи Черната гвардия. Нито Логан, нито и раз оспорваха това право на Алан. Знаеха, че това беше необходимо, за да оцелеят ониксовите гвардейци, а принцът имаше най-голямо право да поеме командването след своя приятел Лорн. Освен това, както Логан беше подчертал, Алан не се беше показал недостоен за уважение. Но въпреки всичко това, че той командваше черните гвардейци, за тях беше някак нередно, почти като предателство или светотатство. Така че Логан и Ярас доброволно бяха напуснали Ониксовата гвардия след смъртта на Лорн. Първо, защото тази лъжа им позволяваше да отидат с него в Аргор, а те нямаше да го изоставят за нищо на света. Но и защото им спестяваше задължението да служат под заповедите на Алан заедно с тези, които този принц, твърде амбициозен в очите на Логан, не беше закъснял да наеме. Ониксовата гвардия, каза Ерас, ще стане пак Ониксовата гвардия, само когато вие я командвате отново, рицарю. Лорн предпочете да не отговаря. Той стана, прозя се и посочи плетените легла. Кое е моето? Лявото. Чершафите са чисти. Благодаря. Утре сутрин ще напише едно писмо, което някой от вас ще иде да занесе в Белия дворец. Но сега съм много уморен. До утре. До утре, рицарю. До утре, каза Логан. Лорн не можеше да заспи. Това, което му се беше случило тази вечер, не излизаше от ума му и макар да не си спомняше почти нищо, мисълта, че тъмнината го беше надвила, го плашеше. Разбира се, майрени драконът на разрушението го бяха предупредили. Всеки по свой начин, тя, за да го предпази, а той, за да го заплаши. Но да знае, че обсебен от дух от тъмнина беше едно нещо, а да го изпита се оказа съвсем друго. Доколкото Лорн можеше да си спомни, духът се проявяваше за пръв път, но как можеше да е сигурен? Дали духът можеше да се пробуди, когато си иска? Можеше ли да тласне Лорн да извърши какво ли не? Лорн знаеше, че духът нямаше да направи нищо, за да му навреди пряко, защото по този начин щеше сам да се обрече. Но ако духът не представляваше опасност за Лорн, беше опасен за другите. Лорн беше извадил голям късмет тази вечер. Какво щеше да стане, ако тримата простаци не си бяха помислили, че може да се възползват от далаверата? Единият беше мъртъв, а другите си бяха тръгнали в доста окаяно състояние. Но колкото и жалко да изглеждаше всичко това, то беше най-малкото зло. Ръцете на тези мъже със сигурност бяха изцапани с кръв, а на съвестта им лежаха немалко лоши деяния. Или поне Лорн се опитваше да се убеди, че е така? Ами момичето, какво беше направила, за да заслужи Лорн да я завлечена сила в онази уличка? Какво ли насилие беше изтърпяла? И накрая, кой ли щеше да е следващата жертва? Защото за лорн нямаше никакво съмнение, че това щеше да се повтори, а той нищо не можеше да направи. Отстъпвайки пред умората, накрая потъна в неспокоен сън. Нарбио не знаеше защо тази вечер в кръчмата на пристанището, където беше дошъл да изиграе последните си бронзови монети. Този мъж, а не някой друг, беше привлякал вниманието му. Инстинкт, може би. Или този скански меч, който носеше на гърба си. Разбира се, Нарбио не знаеше, че този едноок мъж фризница от кожа и метални хълки беше мъртвец. На пръв поглед, по нищо не се различаваше от наемниците, които Ориал привличаше, както Извор привлича зваровете. И все пак Нърбио бързо беше разбрал, че нещо не беше съвсем наред между Едноокия и момичето. Не знаеше какво, но беше ясно, че тя не го следваше напълно по своя желание, когато излязоха забързано от кръчмата. Моряците, на които момичето правеше компания и дискретно ги преджобваше от началото на вечерта, също се бяха усъмнили. Или, може би, не им харесваше, че са ги изиграли. Както и е, но те също бяха станали и Нарбио трябваше да се сблъска с тях, за да ги забави. И тук пак инстинктът. Но ако Едноокият подготвяше някой подал номер, по-добре беше да му даде време да го започне. Нали така? Когато моряците излязоха от кръчмата, Едноокият и момичето вече бяха изчезнали в тъмното. За Нърбио също беше много късно. Но докато моряците бяха тръгнали да търсят наслуки по улиците, Нарбио се беше задоволил да чака на един ъгъл. Пак инстинктът. И наистина, след известно време, едноокият се върна. Сам Нарбио нямаше време да се запита какво се беше случило с момичето, за което изобщо не му пукаше. Пред кръчмата едноокият се беше срещнал с един мъж, който беше дошъл да го търси и двамата веднага бяха тръгнали заедно. Нарбил ги беше проследил чак до квартала на монетите. Тия типове криеха нещо, това беше сигурно. Какво? Нямаше никаква представа и смяташе, че не е негова работа да го разбира. Впрочем, сержантът на Пурпурната гвардия, към когото се беше обърнал, беше на същото мнение. За доказателство му беше наредил да се умита веднага след като му плати, което Нарбил беше направил, без да се обръща. Два дни по-късно, когато се стъмни, Лорн отиде сам в Белия дворец. Мястото носеше най-различни имена, но всички те не успяваха да опишат какво представляваше като цяло. Игрален дом, къща за удоволствие, театър, библиотека, убежище, място за срещи, официални или нелегални, светски или частни, понякога срамни. Но Фуриал това беше преди всичко генералният щаб на Лилиите. Заемаше цяла група къщи, като от улицата се виждаше само една висока бяла стена и се състоеше от множество постройки, дворове и градини, които преминаваха едни в други. Имаше няколко входа и тайни пасажа, един от които, както се твърдеше, водеше направо в кралския дворец. Лорн почука четири пъти и каза «Оникс!» Ниската врата беше открехната почти веднага, точно колкото да може да мине с едното рамо напред, и веднага след това се затвори. Красива девойка в сива рокля го чакаше с факла в ръка в една тъмна стая. Без да каже дума, Лорн свали качулката си и последва момичето, като се питаше дали беше нова или просто слугиня. Тя вървеше пред него по мрачен, влажен коридор, после тръгнаха по тясна стълба, която изкачиха все така безмълвно. Когато стигнаха горе, младото момиче изчезна пред една врата която Лорн бутна и влезе сам. Излезе в красив вътрешен двор, осветяван от голямата мъглевина, по колоните на галерията над него се виеше брашлян. Пристъпи напред и веднага разбра, че го наблюдават. Няколко осветени прозореца гледаха към двора, но там като че ли нямаше никого. Значи го наблюдаваха от друго място, в което нямаше нищо изненадващо, защото белия дворец беше буквално осеян с прозорчета, плъзгащи се стени и скрити врати. Лорн не си направи труда да разбере откъде точно го наблюдават. Беше безполезно и макар, че да се чувства дебнат му беше особено неприятно, не мислеше, че тук е в опасност. Една врата под галерията се отвори в мига, когато сваляше превръзката от окото си. Той изчака спокойно, после се поклони с уважение пред тази, която идваше. «Добър вечер», каза госпожа Мерил. Висока и слаба, елегантна, тя протегна ръка. Лорния пое и целуна, отгатвайки в полумрака първите мотиви на великолепната татуировка, която се губеше под ръкава на роклята на Мерил и стигаше до рамото й, за да продължи несъмнено и върху гърба. Й. Със своята сложност, изисканост и дължина татуировките на лилиите показваха ранга на тези, които ги носеха. Това не бяха обикновени татуировки а магически, живи, които се променяха и преставаха да се развиват при онези, които напускаха ордена. Лорн никога не беше виждал татуировката на Мерил и нямаше представа какъв е рангът ти, но знаеше, че е много влиятелна. Добър вечер, госпожо. Много ми е приятно да ви видя отново, рицарю. Благодаря. Да седнем. Желаете ли? Тя посочи една каменна пейка, на която седнаха един до друг, като Лорн се мъчеше да устои на очарованието, което тя упражняваше върху него. Чувстваше се добре, отпуснат, изпитваше доверие. И знаеше, че това е клопка. Не се страхувайте, каза госпожа Мерил със съучастническа усмивка. Тук имате само приятели. Лорн се усмихна, до такава степен ли беше прозрачен. Лилиите бяха известни както със своята красота, така и сума, Културата и любовните си таланти. Дискретни и ревностни, те съставляваха орден от елитни куртизанки, които служеха също така и като пратенички, шпионки, посреднички, договарящи във всякакъв вид обществени или частни дела. Защитаваха всички интереси при подходящата цена, но този, който защитаваха най-добре, беше техният. С годините бяха започнали да играят важна политическа и дипломатическа роля в Имелор. От тях се страхуваха и ги уважаваха и може би им приписваха по-голямо влияние, отколкото действително имаха. Те обаче си оставаха преди всичко опасни съблазнителки. Според една добре позната в Имелор поговорка умееха да се харесват, както убийците умеят да убиват. И най-опасните не бяха винаги тези, които хората си мислеха добавяше се понякога. Най-напред. Как е граф Тължен? Попита госпожа Мерил. Чувстваше се много добре, когато се разделихме. Възстанови се след онова падане? Лорн се стресна. Наистина през зимата граф да Аргор беше паднал от кон по време на лов и се беше разминал само с леко на търтен глезен. Така че това не беше някакъв особено тежък инцидент. Случка, която не заслужаваше да бъде съобщена, освен на някой, който е до такава степен добре осведомен, че знае всичко, както важното, така и случайното. Лорн се усмихна отново. Този път усмивката му изразяваше съучастие. Мъжът, който той беше преди една година, сигурно щеше да се задоволи да замълчи и да не се замисля много-много, но той каза: Не си правете труда да ми показвате влиянието си. Вече ми е известно и ме интересува единствено доколкото може да ми е от полза. Госпожа Мерил не трепна. Беше се запознала с Лорн преди една година в Аргор, точно когато беше обявен за пръв рицар от Върховния крал, но още не беше започнал да възстановява Ониксовата гвардия. По това време Лорн беше освободен преди три месеца от Далрот и беше направил впечатление на измъчен и наранен човек. Днес беше само измъчен. Мъките бяха излекували раната. Както желаете, каза тя. Но няма да спечелите нищо, ако се държите грубо с мен. Уморен съм от игри и преструвки. Фориал, пожелавам ви много удоволствие, рицалю. Именно, нямам намерение да подхващам отново тази игра. Госпожа Мерил изгледа Лорн предпазливо. Наистина ли? Искам само едно, да открия хората, които опитаха да ме убият. Знае, че графът ви е натоварил да проучите кои са били, това е причината за моето посещение. Какво открихте? Лилията се поколеба. Носеха кожени маски. Настойчиво продължи Лорн. Маски, чието мотиви се променяха. И мога да ви уверя, че не им беше за пръв път. В началото на своето оздравяване при графда Аргор спомените му все още се смесваха с кошмарите, които беше преживял – докато лежеше между живота и смъртта, и Лорни имаше известни съмнения. Изваяни маски, чието деликатни, хармонични арабески бавно се движеха, сякаш оживени от собствен живот. Дали изобщо беше възможно? А дали най-въроятното не беше, че от момента, когато го бяха отровили с три удара с меч в хълбука, до мига, в който най го беше спасила от пожара, бълнуване и действителност са се смесили непоправимо в ума му. Лорн беше повярвал, че е така и несъмнено още щеше да продължава да вярва, ако два съвършено и ясни спомена най-накрая не бяха осветлили, като фарове, отстраняващи мъглата, събитията с безспорна светлина. Първият от тези спомени беше за очите на шефа на убийците, толкова бледосиви, че изглеждаха бели, за които Лорн в същия този миг си беше казал, че никога няма да ги забрави. Вторият спомен беше целувката на този мъж, който бе повдигнал маската си отдолу, за да допре устните си до Лорн, преди да го остави агонизиращ сред пламъците. За тези очи и за тази целувка Лорн нямаше никакви съмнения и никога нямаше да има. Дори само благодарение на маските им, добави Лорн, сигурно ви е било лесно да откриете убийците, не е ли така? Не се заблуждавайте. Не беше лесно, но все пак успяхте. Да, слушам ви. Госпожа Мерил подбираше думите си, после, като снижи гласа си, каза Разберете, че ни се наложи да вдигнем вуала върху една от най-добре пазените тайни на вълмирците. Вълмирците. Изненадан и заинтригуван, Лорн се приведе напред. Как беше възможно маговете от Вълмир да са замесени в това? Знаете ли какво представлява ложата на Казани? Една от ложите на Арканума. Арканеум беше събранието, което управляваше Валмир. То оглавяваше множество ложи, на които бяха възложени различни компетентности и отговорности. Ложа наказание беше това, което се доближаваше най-много до един вид Валмирско министерство на войната. С тази разлика, че Валмир нямаше армия и разчиташе на Върховното кралство да защитава границите му. Лорн го знаеше много добре. Още повече, че се беше бил известно време по границите на Валмир против далатските племена. Както всички правителства, продължи госпожа Мерил, Арканумът има своите шпиони, подставени лица и убийци. Те заместват армията във Валмир и всички или почти всички принадлежат към ложа наказание. Тогава моите убийци. Не, те не принадлежат към ложа наказание. Или по-точно вече не са част от нея. Отделили са се и са създали братство, което наричат Ардат Ен Освехир, синовете на Освехир. И предлагат услугите си за цени в злато. Освехир – драконът на сянката. Заедно с дракона на тъмнината и дракона на забравата, Освехир беше един от тримата хтонични дракони, които бяха започнали войните на мрака и за малко не бяха успели да разрушат света. Нищо чудно няма в това, че заявяват принадлежността си към Освехир каза госпожа Мерил. Тези убийци обичат мрака. Благодарение на магия те се движат в него, а най-добрите от тях дори напълно потъват, за да излязат отново по-далеч. Магове ли са? Валмирците се кълнат, че не са, но на тях вече им беше много трудно да признаят, че са създали чудовища и че тези чудовища са се изплъзнали от контрола им. Съмнявам се, че ни казаха всичко. Лорн размисли, после рече, магове или не, тези синове бяха само изпълнители. Ще си отмъстят, когато мога, но кой ги е наел? Някой му гъщ, в това няма никакво съмнение. Какво? Не знаете ли кой е бил? Госпожа Мерил избра да отговори от името на лилиите. Ние не знаем. А изобщо опитахте ли се да разберете? Ядоса се Лорн. Отговорът дойде ясен и отсечен. Не! Лорн млъкна. Преценихме, че това ще ни струва твърде скъпо, обясни Лилията. Скъпо? Да проучите? Ще платя. Госпожа Мерил се усмихна. Забогатели ли сте, рицарю? Всъщност не става дума само за пари. А за какво тогава?